Нардуган 311 Нардуган, вероятно, е най-древният български празник. На него бил разиграван митът за Алпа на светлината и топлината Мардукан Карга, запазил спомена на хората за настъпването на ледената епоха в Европа. Самият празник носи името Мардукан. Според мита злите духове решили да погубят човешкия род и изградили висока стена, която закрила слънцето. На земята настъпили мрак и студ тя започнала да се покрива след, а животът на нея загивал. На помощ на хората се притекал добрият дух, Алпът Мардокан Карга. Той заедно с синовете си Сак и Сок тръгнал да разбива стената. Лъчите на близкото слънце започнали да ги обгарят и Мардокан изпратил синовете си да донесат мед от дома им, за да се предпазят от изгаренията. Сак и Сок се оплашили и се скрили в тъмнината. Карга ги чакал известно време. А после разбил стената сам. Така той върнал на хората слънцето, а с него и светлината, топлината, живота и радостта. От горещината самият Карга пламнал. Горящите му пара паднали на земята и се превърнали в пламтящи врани коне. Тангра спасил живота на храбрия Алп и той всяка година се връща при хората на пролет в облика на обикновен Гарван. Жената на Карга, пазителката на семейството Чекчак проклела Саки и Сок за измяната към баща им и по волята на Всевишния от тогава те може ли да живеят само в тъмнина. Изминало време. Братята се разкаяли за стореното и от тогава се опитват да измолят прошка от майка си, но не им е съдено да се срещнат с нея. Тя винаги лети след слънцето, а те не могат да напуснат нощта и да навлязат в деня. Празникът се отбелязвал всяка година в чест на конкретно събитие началото на разбиването на стената на злите духове от Алп Карга. През незапомнена година, 25 декември, получил името Мардукан или Нардуган. Думата Мардукан се осмисля първоначално като раждане на Слънцето, защото празникът възникнал като култ към него. По-късното име на празника Мардукан станало и наименование на Алпа Карга и вече означавало роден от Слънцето. Народът възприел празника като тържество в чест на Алп Карга и като символ на победата на силите на светлината и доброто над силите на мрака и злото. Празнуването протичало последния начин. От начало децата и младежите, маскирани и в карнавални костюми, ходали по домовете да събират подаръци. Процесията на събирачите се водела от човек, който играел духа на зимата Киштархан. Киштархан нахлупвал българската шапка Кама Бурек – синя шуба и държал тояга с полумесец. Киштархан бил съпровождан от двете врани саки и сок, вълци и други същества. Събирачите свирали на музикални инструменти, танцували, пели обредни песни и стопаните за награда им давали пожертвование. Изисквала се щедрост, за да бъде успешна годината. След това хората украсявали свещеното дърво или просто стълб. Към него жените, мечтаещи за дете, привързвали разноцветни ленти. Към дървото прикрепяли изнаците знаците на тангра, кошнички с яйца, изображения и фигурки на маркато Петел, както и на други алпи. Централен момент на празника бил обрядът на разрушаване на стената на духовете. Във формата на градче от сняг участниците строели тази стена върху някоя снежна купчина от сняг и лед. Една група играла ролята на злите дивове, а друга група в ролята на добрите сили штурмувала – и събаряла стената на дивовете. Атакуващите задължително носели на дълги пръти или возели на каруца огромно чучело на кон и на камилата тайгас, за да изгрее слънцето и зимата да не бъде прекалено сурова. Стената на злите духове задължително. 312 била превземана и събаряна, а победителите бягали голи по снега и се обливали с вода, уж, че е станало топло, паляли огньове, и обесвали заловеното в градчето чучело на Киштархан на празничното дърво. Найловките мълчугани снимали от дървото прикрепените към него подаръци, а другите участници в Нардоган танцували, пеели, свирели, веселили се от душа. След края на веселията, край дървото правили обреда на принасяне в жертва на животни на Тангра и добрите духове. Кожите им окачвали на дървото и нареждали. Нека този, който се осмели да ги открадне, да го охапе змия в чест на Мар заколвали бял кон, а в чест на Карга. Сара Теке, златен овен. Жертвите трябвало да подсигурят добър урожай и приплод, безопасност за посевите и животните. Вечерта започвала гощавката. Подаръците, събрани от процесията на Киштархан, се раздавали на малоимотните. Така българското общество осигурявало празнуване за всички. Задължително пеели мита за карга, който сред народа получил и второ име Сак Сок Баяте, песен за Сак и Сок. През нощта гадаяли бъдещето. Много популярни били гадателствата с пръстени и кани, от тогава жертвите на наивността си и прекалената доверчивост биват питани, да не би да са чули глас от каната. Българският празник Мардукан бил възприет от много народи, от евреи до руси. В християнството Мардукан е рождество Христово. Не случайно майката на Исус носи българското слънчево име – Мариям. Евреите запазили името на Алп Карга Мардукан като Мордехай. Благодарение на християнството българският по происход празник Рождество се празнува с всички негови атрибути. Подаръци, дядо Мраз, накичени елхи, карнавали, гадания от всички християнски народи по света. Във вида на панаирно увеселение русите са запазили нардогански на обичай да снемат от висок стълб различни награди освен българските летописи, редица задгранични източници са ни оставили любопитни подробности за Нардоган. Най-древният от тях, Илядата на Омир, описва превземането на Троя в Мала Азия ориентировачно в 1200 година. Перена е като нардогановски штурм на стената на духовете в Снежния град. Нека припомним на читателя. Гърците тръгват на штурм към Троя с огромно чучело на кон и превземат града. Другият обряд на Нардоган е провесването на кожите на жертвените животни на дървото и тук виждаме как аргонавтите крадат от свещеното дърво златното руно, като предварително приспиват змията. Казанската история от 16 век също не е оставила Нардоган без внимание. Интересно е, че празничните обреди са описвани в нея при описанието на Белевската битка от 05.12.1436 г. Царят си направил ледена крепост, от реката домъкнали дебел лед, обсипали го със сняг и го полели с вода. Той отворил крепостните врати, яхнал коня си и засвирил страшно като великия змей. Точка. Без да обръща внимание на усилията на мулите, които се отнасяли отрицателно към Нардоган и го наричали битката на джиновете, народът Порито продължавал да чества този празник. Тогава се произнасяла традиционната молитва за бъдещата реколта и хората казвали – ако не отидеш на Нардогана, няма да порасне коноп. Нардоган бил толкова характерен за средновековна България, че в началото на 13 век католическият монах Юлиан, който го сметнал за Рождество Христово, нарекал българите мардукани и християни. Към момента на Бълшевишката революция от 1917 г. Нардоган запазил обредите си като маскарадните веселби с носене на чучелата на кони и камила, обливане с Нардоганова вода, Палене на огньове, обредът на измолване на урожая, гадания за реколтата по, 313, кучешки олай, за бъдещите женихи, по пръстените и други, както и някои обредни песни. От края на 16 римско до 18 век у българите мюсюлмани мъжете и жените празнували Нардоган отделно. Бълшевиките забранили празника и ни откъснаха от всичко наше и българско снова стена на духовете и антибългарската си политика. Протестиращите ги разстреляха, а оцелелите се престориха, че са забравили всякакви празници, култура, история, дори името на народа си. Много беди изпита нашата земя след това, сякаш ни наказа за забравените традиции. Ще дойде ден и народът ни ще се съживи и отново ще штурмува проклетата стена на дивовете, която непременно ще разрушим. Наурус, Читателят, който е свикнал да посреща Нова година по европейски стил, навярно ще бъде очуден да научи, че в древността българите са я посрещали през месец март. Официалното име на българската Нова година е Наурус и има индуарийски происход. Използвани били и други имена на новогодишния празник, според имената на главните обреди на това тържество Карга Бодкаса и Карга -туй. Тези обряди били посветени на главния виновник за новогодишното тържество. Алп Мардукан Карга. Нали точно той разбил стената на духовете през нощта на 20 март, благодарение на което над земята отново изгряло слънце и на 21 март настъпил на Урус, новия ден, мартенското гнездене на гарваните, в чийто образ Алп Карга се явил на хората след извършения подвиг, било сигнал за празнуването на Нардоган. Хората излизали на края на селата и градовете, принасяли жертва на Тангра и на Алповете Карга и Самар, и си устройвали съвместни пирове, на които сготвяли и изяждали месото на жертвения кон и новогодишни блюда от любимия на Карга ечемик, бира и ечемичена каша с месо. По името на тази каша целият обряд по варенето и изяждането на ритуалната храна бил наричан Карга Бодкаса. До наши дни са запазени огромните български котли за приготвяне на храната и жертвеници с изображение на лъвове, камили, козли и други животни. Най-весели били децата, разбира се. Те задължително се катерели по дърветата и покривите, като крякали подражателно като гарвани. Празникът завършвал с вечерно нощни пирове, на които пеели на урус бает, мита за сак и сок, правили се гадания и обрада къргатуи, сговора между девойките и младежите за бъдеща сватба, понеже на урус бил смятан за благоприятно време за избор на булка. След договарянето, двете страни изяждали гарвановата каша, като на жениха давали месото, а на невястата – кашата. По обичая малко месо оставяли на девойките. Ако на сутринта тя изяде месото, то договорът се смята за сключен, а ако ли не – за разтрогнат. С времето под натиска на мечетите съвместното празнуване на Наурус от мъже и жени се прекратило, макар и самият обичай да не бил забравен. Болшевиките го причислили към ислямските празници, като така показали пълното си невежество и в началото на откритата си борба с религията го забранили. Уверен съм, че нашият народ някой ден отново ще пее свободно ритуалната песен на Урус Бает. Ние пеем на no Урус, лицата ви прекрасни виждаме. Щастлива новата година. Цял чувал ще е много, пет кила ще е малко. Една връзка ще ни стигне. 314. Нека да се веселим. Сюрен. Сурен. Според Кул Гали този празник западните българи празнували преди Къргатуй, а волшките преди Сабантуй. Накрая във Волго Урал победил обичаят на местните българи да празнуват Сюрен преди Сабантуй, когато започва интензивното снеготопене. Името Сюрен разтълкували като огън и като празник на новия огън и се празнувал за спомен от събарянето на стената на бедствията от Алп Карга и завръщането на слънцето над земята. Празникът започвали момците, които на сутринта яхвали на гиздени коне и на групи с песни и заклинания, обикаляли селото и събирали яйца, като символ на животворната слънчева сила и изобилието. Петелът и кокошката у българите били символи на самото слънце. Във всеки край на селото ездачите се събирали на колело в средата на улицата, като това символизирало едновременно слънце и жертвеник. Момченцата, дотичали при конниците, удряли с пръчки по вратите и канели стопаните. Така те разигравали в омален вид мини спектакъла по разрушаването стената на духовете, където вратите били стената, а чукането по тях символизирало струшаването й. Стопанките от тези села излизали на вратата и носели на джигитите яйца в специално подготвена чанта. Когато чантата се напълвала, момците започвали да си я отнемат един от друг. Описаните конни игри и разходки се наричали сюренчабу – огнени скокове. След приключването и на тая церемония избраните, по-рано стопани от краищата на аула устройвали за всяка група гощавка под открито небе. Пристигали музиканти, хората пеели и танцували. Част от събраните яйца и продукти била връчвана на данъчните чиновници за хазната. Важен елемент от празника било запалването на нови огън. Вечерта улът бивал обикален от процесия в следния ред. Най-отпред тичали същите хлапаци, след тях се движела стара каруца, теглена от девойки с разпуснати коси. На тази каруца, символично, изнасяли злото и миналогодишните беди от селището. За да не се върнат обратно злините, след нея вървяли с воинствени песни и викове воражени с саби Хлапетата тичали към огнищата и ги гасяли, а домовете опушвали склони от свещената хвойна. Стопаните изнасяли от дома стари, непотребни вещи или просто сноп слама и ги мятали в каруцата, а участниците в обиколката били награждавани с продукти. Накрая джигитите удряли с саби по вратата и нареждали този дом да не бъде сполетян от беди и нещастие. След края на обиколката каруцата се откарвала извън селото към гробището и я подпалвали. Това символизирало раждането на слънчевия огън, който изгарял всички беди и нещастия. Докато огънят горял, джигитите хвърляли в него старите си дрехи и се биели с саби голи един с друг, а юношите прескачали пламъците с възгласи Алас или Атряч и пожелания да изчезнат всички злини и беди. Битката се наричала Сюрен Сугу» огнена битка, а прескачането на огъня, Алас или Атряч, след това от този огън, новия огън, паляли всички огнища по домовете. Невъзможно било да не останеш при огъня, да не се поупражняваш с сабя и да не дочакаш той да изгори и загасне. Смятало се, че така се пресича пътят на Слънцето, а това носило нещастие. Можела да изчезне силата на оръжието на войниците. С завършването на Алас, а участниците в обреда изяждали подготвените ястия, и се връщали по домовете си. Момчетата тичали, а мъжете се, 315, надбягвали до селището. Който победял, щял да бъде щастлив през годината. В по-нови времена сабите били заменени с дървени имитации, с които също набивали всички присъстващи на Алас А. След това тези пръчки хвърляли във вода или в огъня. От края на Ксвити до началото на 19 век при мюсюлманството на празника Сюрен участниците били само мъже. Субаш. Този български празник, наричан от начало Аксу, е на много хиляди години. Възникнал е на основата на обичая на индуарийските ни предци да измолват от Всевишния благословията да продължи рода им. Съблечени мъжете и жените в деня на Сребърната вода заедно влизали в реката и с песни заклинания моляли Тангра да им дари любов и деца. Читателят ще запита защо тази молитва се извършвала във водата. Заради това, че според българските поверия, именно във водата бил заченът първият българин Иджик, Аджак, Азак, Хищек и така нататък като син на богинята на водните създания Аби или Бойгал и Алпа Одан Боян. Точно на този ден на сребърната вода, 23 юни в незапомнена година, от отробата на Бойгал, славната прамайка на българския род, излязал Иджик. Освен това, хората вярвали, че на този ден сам Тангра дарява във водата чрез слънчевите лъчи силата на любовта и оплодяването. Следователно, за получаване на такава сила трябва да влезеш във водата. Българите смятали, че тази сила за любов и оплождане предизвиква вълните и посребряването на водата, които наблюдавали на 23 юни. Заради сребристият цвят на водата, дарен от Всевишния, празникът бил наричан Беловоди отказ от българската заклинателна песен, която изпълнявали по време на Субаш, се е запазил в поемата на Микаил Башто Шанка Задастан и в речника на тюркския лингвист Махмуд Кашгари. Далеч трои и река, вълните удрят по брега, а в нея плуват жаби, риба, свободно тя вода разлива. След ритуалното къпане, с песни и наричания следвал пир край реката, на който се ядяли е печени кокошки и риба в памет на прародителката би. Бидейки потомци на рибата Бойгала, българите смятали люспите и за свещен амулет срещу всякакви беди. За тях на имитация служили монетите. Не случайно думата танка. Люспа значи и монета. Българските жени носели накити и украшения с прикрепени към тях монети, младоженците на сватбите и дори важните гости и членове на царските семейства на приемите били обсипвани с златни и сребърни монети за щастие. Празникът Субаш завършвал с хвърлянето на сребърни монети във водата за умилостивяване на прамайката Бойгъл. Защо името Субаш станало име на този празник? Митът разказва как един български род предизвикал гнева на Тангра, защото не само не посрещнал празника Аксу, но и отровил водата с мръсотии. Така този род искал да навреди на другия род, живеещ. 316. Надолу по реката с когото връждувал. Всевишният наказал светотатците и им пратил потоп. От целия род оцелял само един праведник. Той празнувал Дениаксу и осъдил за марсяването на водите, за което Самар Субаш го предупредил за предстоящия потоп и той спасил домочадието и домашните си животни на кораб. Дълго плавал корабът по безкрайното море, докато не стигнал до остров. Когато се отдръпнали водите, островът се оказал планински връх който нарекли Уралту или Аралхът, Уралхът, островът планина. Така Оралските планини получили името си. Втори път за такова престъпление и по същия начин Тангр спуснал наказание през 3182 г. Перена е виновен се оказал друг български род, който живеел в Южен Сувар в града Аталан. И тук Алпът Самар помогнал на един праведник, който се спасил по същия начин. Този път корабът достигнал остров, който се оказал връх на планина. Българите и нея наричали по-старому Уралту или Аралхат. От името Аралхат идва и днешното название на тая планина. Арарат, а от Уралту е името на държавата, образувана в района на тази планина – Урарту. Вторият потоп влязал в историята като всемирния потоп, а унищоженият български град Ат-Алан и областта, като Атлантида. Понеже Алп Самар Субаш два пъти помогнал на българските родове да оживеят по време на потопите в деня Ксу, народът нарекал този празник с едно от имената на духа на земното щастие и урожая Субаш. Мулите много години се стараели да прекратят срамното къпане, макар и прелюбодеяние да не се допускали по време на този много сериозен обред. Отначало усилията им не довели до нищо. Всички българи се бояли от гнева на Тангра и искали щастие за себе си и децата си, нямало как да не отпразнуват този ден на Субаш. Пристигналият в България през 922 г. арабски дипломат и проповедник Ахмед Ибн Фадлан останал потресен от видяното на Субаш и отразил своите впечатления в записките си така. Мъже и жени влизат в реката и се мият заедно голи, без да се прикриват едни от други, като не прелюбодействат по никой начин и не дават възможности за това. Ако някой от тях все пак прелюбодейства, който и да е той, за него забиват в земята четири острията от плук, връзват към тях ръцете и краката му и го насичат с брадва. Аз не спрях да полагам старание, докато карах жените да се закриват от мъжете, но не ми се отдаде да променя това. Суровото наказание на прелюбодейците не случайно се извършвало на такива остриета. Символът на земното щастие а и на самия празник Субаш била свастиката, в която хората виждали съединяване на четири плуга. Впрочем, за това древният индуарийски символ бил наричан от българите Субаш или Сарман, тъй като свастиката битувала в българските среди като знак на човешкото щастие. То върху дългите сватбени кърпи от незапомнени времена до 20 век задължително се бродирали знаци на свастиката, образуващи неповторим по красота орнамент. За популярността на думата Субаш свидетелства и назоваването на цяла категория държавни селени в българската държава от 9 римско до 16 век. Използването на българските религиозни и национални знаци от немските и еврейските политици. Кул Гали отбелязва, че към началото на 13 век тези къпания се извършвали тайно в скрити места само от малко българи. Празникът се запазил до Бълшевишката революция сред народа като къпането било заменено от поливане с вода. От 16 римско до 19 век, според ислямските норми, мъжете и жените празнували субаш разделно. 317. Джиен. Джиен е най-големият национален празник на българите. Той възниква на основа на хилядолетен обичай, моленията на българските предци към небето и последващите обикаления на техните царей с всички общински центрове в края на май и началото на юни всяка година. След разпространяването на исляма през 8 римско и 9 -и век от този обичай останала само традицията по това време на годината царете да обикалят страната си. По време на пътуванията царете спирали в субите, родовите общини, племенни и районни центрове, където се отправяли молитви към тангра и извършвали се нови назначения на административни места, съдебни постове, бойни прегледи. При царските посещения се събирали всички от общината или района, и така събитието получило названието джиен – сбор, събор. Членовете на рода в субите били длъжни през джиен да приемат и гощават щедро царя и свитата му, както и съплеменците си, родственици от околните села. Хората от общината можели да изберат женихи и невести за децата си, като на младите било разрешено да се запознаят и повеселят заедно. Освен всичко друго, джиените винаги се съпровождали от търговски панели. Търговците имали разрешение да търгуват на джиените, без да плащат мита, а клиентите били многобройни. Докато територията на Украина влизала в българското царство, джиенният обичай се разпрострял с нея. Тук думата джиен разтълкували като народ и така и нарекли джиените обиколки – полюдие. След приемане на християнството този обичай бил отменен. В България с утвърждаването на исляма правилото за джиенните обиколки на царя се прекратило в средата на екс век. Традицията на родовите събори, съчетана с панерите, гощавки и разходки на младежите и девойките се запазила и се превърнала в празника Джиен. Той бил празнуван по окрази по 3-4 дни. Всеки Джиенен окръг имал свой традиционен срок за празнуване и празнуването продължавало както по-рано от средата на май до края на юни, но не по-малко от 7 седмици. Най-известният в средновековна България казански Джиен през 16 век – бил от 22-25 ти юни. До 12 век джиените не включвали Деня Аксу, за да не се застъпват с другия празник – Субаш. Джиен започвал с събирането на всички българи от дадения джиенен окръг в центъра на околията. Където и да живеете, където и да ви е запратила съдбата. Длъжен сте да присъствате на общинския джиен. В центровете се разгръщал и панаир, където можело да си купиш всичко, което искаш. На този панаир богатите членове на общината устройвали за своя сметка надбягвания с коне, борби и други развлечения. След първия ден на срещи и панаирджийски развлечения, участниците се разотивали по селищата си и празникът продължавал там. Събирали се роднини от близо и далеч, решавали заедно проблемите си и давали разрешение за сватбите, които се организирали след урожая. Всички от селото били длъжни да проявят щедрост, да поканят на обяд или на гости и щедро да нахранят дошлите роднини. Гостите пък имали задължението да донесат подаръци на роднините си и на другите посрещачи. Джиенните обеди били истински празник на националната кухня и изпитание за стомаха. Като правило, гостите имали много роднини в селото, а трябвало да навестят всички и да хапнат у всеки. Отгоре на всичко всеки стопанин хранал, гостите си до прималяване освен чудесната българска кухня на Джиен задължително поднасяли риба. Това се правило заради памета за прамайката на българския род. Аби, на Джиенните, 318, обяди и събирания имало и състезание на разказвачите, които пеели и свирели на музикални инструменти. Джиенните пирове били приказни, но младите били привлечени и от друга негова особеност само тогава и веднъж в годината младежите и девойките можели да се срещнат, запознаят, разговарят, разхождат и веселят заедно и да не се крият от никого. Работата е там, че след укрепване на ислямските норми в българското общество през 16-римско 19 век, по друго време на годината, открити срещи на юноши и девойки не се допускали и по предписанията на мулите всеки възрастен човек би могъл да ги предотвратява. Старците можели да наложат наказание на младежите и девойките дори само защото са се загледали един в друг. На Джиен обаче те се престрували, че не забелязват нищо, дори и съвместните разходки. Така за джигитите и момичетата този празник бил най-хубавият от всички. На Джиения панаир момъкът бил длъжен да купи на избраницата си всичко, което тя поиска. Тази традиция е блед отглас на независимостта и властта, които българката имала преди приемането на исляма. До късна вечер продължавали младежките разходки на длъж и на шир и соколностите, за да не наскърбят прекалено ревностните пазачи на мюсюлманската нравственост. Младите свирели на инструменти, пели любовни песни, танцували. За да се покажат пред красавиците, джигитите устройвали шеговити състезания по борба, показвали изкусна езда на кон и така нататък. Дружбата на момците и девойките, зародена през Джиен, често прераствала в любов. Както виждаме, на лице били всички характерни черти на празника на общността и продължаването на рода. Хората се събирали заедно и решавали въпросите по създаването на новите семейства. Как да не бъде считан такъв празник за най-любим на народа? Колко ценяли българите, Джиен показва добре една случка. През 1506 г. казанският губернатор Хан Мохамед Амин разпоредил направата на Джиенен Панаир току преди приближаването на московските войски. Приближените му напомнили за опасността да изгубят битката заради празнуването. Губернаторът настоял на своето и произнесъл крилата фраза. Джиенът е по-скъп от победата. Днешните политици биха могли да се позамислят над това, когато поставят амбициите си над националните интереси. За този далечен казански джиен от 1506 г. е запазен доста подробен разказ в казанска история. На голямата поляна, на Арското поле край града, ханат разпънал почти хиляда шатри, в които пирували велможите му, и той самият ядял и пиел с тях, и се веселил по царски, отдавайки дължимото на празника. Също и всички граждани, мъже и жени, се разхождали, купували разни неща от царските магазини и се разхлаждали. Много хора се стичали на този празник от далечни места и търгували с градските хора. В шатрите се гощавали и веселили ханат, велможите му и всички останали казански жители. Ето и описание на Джиен в края на 19 век, направено от руския изследовател А. Дуткин. Сред редица търговски палати, образуващи улица, Ходят по двойки и уловени за ръце момци и девойки и подкамват музикантите. Момъкът накупил предварително лакомства. Води девойката на поляната, присядват на края и той и говори любезности. Обичаят разрешава тя да отгърне лицето си пред възлюбения, което при никакви други обстоятелства и условия не се разрешава от чарята и си струва да отбележим, че тази забрана до днес се спазва строго в селата. Българите не откъсвали дори родовия си празник от съседите. На Джиен свободно идвали руси, чуваши, българските татари, поволшки немци и други техни съседи. Професорът от Казанския императорски университет, немецът Карл Фукс, не се поленил да обходи по време на Джиен редица български селища и да запише следното. Джиен празнуват в продължение на 7 седмици, всеки петък, селените от много оли в Казанска губерния и при това под различни имена. Като през 1834 г. това протече в 319 следния ред. На 8 юни празненството се казваше Шенбер в селото с това име. На 15 юни се наричаше Къзълджар в селото Оляси. На 22 празникът се казваше Сарда и Березга в селата със същото име. На 29 юни имената бяха Бреза и Каракуджа в едноимените села. На 6 юни, Мукша, в село Атна и едновременно с него кошкапка в село Голям Битаман. На 13, Биктао в село Сай и на края, на 20 юни, Кабак в селата Менделей и Инза, целта на този празник е жените, които са отделени от всякакво общуване с мъже, да бъдат представени на последните. Като исках да науча как празнуват това време. Аз отпътувах за село Сай, отдалечено на 30 версти от казан. Скоро след банята ме поканиха на обяд. Към два часа след обед свършиха молитвите и от всички страни се стекоха извънредно голям брой хора на полето, което бе определено за празненството него ден и се събраха над 6000 човека от 16-те околни села и от самия казан. Набързо там бяха сглобени лавки с орехи, лакомства и други, но вино нямаше. Няколко цигулари свиреха на самоделни цигулки и канеха хората да танцуват. Удивих се, когато чух немски и френски танцовални пиеси и гледах казашкия танц. На места се долавяха простонародни песни. Един флейтист запя. Аз настройвам цигулката си и струните не се късат. Към тебе чувствам аз любов. Милата на сърцето му запя в отговор. Красива и гъвкава е снагата ти, веждите ти са извити като месеца. Лицето ти светло блести в сумрака вечерен. За да увеличат удоволствието от празника. Стреляха с пистолети. Честите изстрели, смесени с шума от песните и разговорите и с конското прахтене, жалното пеене и звуците на цигулките оказваха странно въздействие. Девойките бяха облекли на хубавите сирокли, лицата им бяха силно начервени и носеха изкуствени бенки. Зъбите, веждите и устните им бяха почернени с една дума, всичко изтъкващо тяхната зрелост, да бъде показано по техен вкус в пълния му блясък. Характерен случай на джиенно доброжелателство разказа баща ми Габдел Хамид Нуредин Улуамир Булгари. През българското царство център на нашия джиенен окръг е бил големият аулиозон Тук за джиена идвали казански българи от много аули от района между Чалите и Кама. Отзад камието идвали и мишарски българи, Татари, калмики и ногайци, защото Йозонският джием бил много известен. С идването на Иван, страшни повечето жители на Йозон били избити или изгонени, оцелелите се покръстили и станали руски християни. Смятало се, че на празника му се е видял края, общата сбирка трябвало да се провежда задължително в Йозон, на старото място. Християните от Йозон не само не ни пречеха да проведем нашия джием в тяхното селище, но са празнували и веселили заедно с нас. Яли, свирели на акордеон, пеели са и са танцували. Народните обичаи винаги са пречили на завоевателите да асимилират под властните племена. Българските традиции силно дразнали московския колониализъм и помощниците му татари на служба. 50 000 корпус от служещи татари бил събран през 14 век от представители на различните тюркски народи. Преминали на служба при русите и всячески се стараял да помага на господарите си, руски колонизатори и мисионери. В завладяването и потискането на тюркските народи, защото именно от този корпус самодържавието назначавало бъдещите мюфтии, мули и нискоразредните чиновници на колониалната администрация. Ако българските мюфтии са отнасяли с разбиране към проблемите на съвременниците си, примирили се с желанието на хората поне един български празник да бъде честван от мъже и жени заедно. Джиени дори го освещавали с молитви. Томиовтиите и мулите от служилите татари разгърнали заедно с колонизаторите истинско настъпление срещу джиените. 320. Резултатът е, че национално-освободителната борба на българския народ включила и борбата за спасяването на Джиен. Ето и няколко момента от нея през 1861 и 1885 г. вярното на царизма Оренбургско мухамеданско духовно събрание обявило решението си да прекрати честването на джин с полицейски мерки. Този указ зарадвал всички служещи мракобеси. Няколко мули от Малмъжкия уест постановили. Ние мулите на долуспоменатите села от Малмъжкия уест получихме копия от указа на Оренбургското мухамеданско духовно събрание от 19.6.1861 г. и решихме да забраним празника Джин. Ако старанията ни се окажат безполезни, то ние тош час ще уведомим околийския пристав за неподчинилите се. Накратко, решихме да довършим работата, както е заповядано в копието. Вълната на колонизаторски забрани прекусила цяла България. Забранени били джиените в селищата големи кургузи, богати саби, голяма атия, купербаш и други. Народът оказал ожесточена съпротива срещу насилието. Редица български мули призовали мюсюлманите да не признават изобщо татарския мюфтият и решенията му. Започнали джиени стълкновения с блюстителите на реда. Фаула Купербаш бил пребит полицаят, опитал се да разгони джиенното събиране. Празнуването на Джиен се превърнало в предизвикателство срещу колониализма и неговите подопечни в челми и старейшински халати. През тези дни народът съчинил прочутото сказание за Джиен, в което се пеело «Не ще Джиен сганта богата и го подминава, а всички хора работливи прииждат и остават». Демократично настроената част сред интелигенцията на българското и руското общество подкрепяла всенародната борба за любимия празник. Забележителният тюрко-български демократ и просветител Исмаил Хаспрински демонстративно публикувал добронамерена статия за Джиен в първия тюрко-български вестник Търджиман. Тогава на границата на 19-римско 20 век народът победил и съчинил песен за Джиенната война. Джиен от стари времена в родината си Тачим и от забрана на мулата тук полза няма, значи. В навечерието на Болшевишката революция хората отново отбелязали Джиен по същия начин и спокойно, както е записал казанският краевед на А. Спаски. Джиен се празнува в селата през лятото и се мести от едно място на друго. Започва в един от майските петъци в края на месеца или в началото на юни, следващия петък вече е в друго село, после в трето и така нататък. За празника селата се обединяват в окрази, по 8 или 9 заедно. Увеселенията се устройват в полето и се състоят от игри, борби, бягания, песни и музика на курейчиите, които с всичката сила на цигулките си захващат някаква полка или камарински танц и карат младежите да подскачат. Жените на червени и натруфени колкото могат изобщо се разполагат в кръг по каруците и на поляната, като си хапват сладки. Младежите се оглеждат за невести между тях, защото по това време те са 321, открити повече от обичайното. Джиен е празник на младите мулите и солидните хора рядко идват на полето. На втория и третия ден във всички къщи пируват и пеят, а младите се разхождат с песни и цигулки по улиците или яздят с пълна сила с викове и крясъци коне. След 1917 година, обаче, болшевишките съветски власти на Русия продължават колониалната самодържавническа политика и обявяват националните празници на българите извън закона. Силата на невижданите в човешката история репресии на сталинския държавен апарат заставя оцелелите от разстрелите през 30-те години хора поне привидно да забравят традициите и да се примиряват с официалното провеждане в дните на джиен на измисления от комунистите съветски сабантуи казионно-пианския празник на социалистическия труд. Янгир Боткаса Този български празник отначало бил посветен на духа Кубар, господаря на дъжда и мълните, а после се превърнал в молебен за дъжд. Кубар бил един от най-могъщите алпи и удрял с мълнията си неправедните хора. Ето защо бил един от най-страшните и почитани духове. Суеверният страх, пред него ярко, е изобразил в записките си от 920 и двега българският цит Ахмед Ибн Фадлан. Аз видях много такива бури в страната. Ако гръм удари дома, те не го доближават, а го оставят така, както си е, заедно с всичко, намиращо се в него, човека и муществото и останалото, докато времето не ги залечи. И казват, че върху обитателите се е стоварил гняв. Точка! Сред народа този празник бил познат и като чулмачтеки, както и боткаса. Той се празнувал в разгара на лятото, когато житото доозрявало. Специално за празника огоявали бял бик или бяла крава. Тържеството започвало в полето край някакъв водоисточник с молитвата на жените. Тази молитва на жените е запазен по чудо спомен на миналото превъзходство на жената в българското общество. Съгласно описанията на Кул Гали 13 възрастни жени, далеч от другите участници, в празника коленичили на Килим, с лица към слънцето и разпуснати коси. Те изобразявали майките на най-могъщите алпи. Втората отляво жена произнасяла молба за клинание, насочена към тангра и кубър, след което жените отпивали от чашите си една от друга. Понякога заклинателката в ролята на майката на Кубър прибягвала до обрада показване на кърмеща град с оголена гърда, тя зовяла сина си да види и съхналите й от безводие гърди, с които го е откърмила, да се засрами от жалкия й вид и да даде на земята растенията и животните дъжд. След това жените се връщали при останалите и започвало обливане с вода на младежите и децата, за да се отвори пътя на водата. Докато се обливали един друг, те нареждали. В гърненца събираме маслото, дъжд ни трябва и с ведро да се лее. Следвало ритуалното заколване на жертвеното животно, което ни напомня как Алп Кубар най-много обичал да язди бик и пиршество, на което ядяли ритуалната каша Янгър Бодкаса: Каша за дъжд, риба, масло и яйца. Пиели мляко, пеели обредни песни и песни гатанки. Интересни примери е дал в книгата Г. М. Давлетин волшка България. Духовна култура. 322. Жълт кон на сакмар търпели в пръхти, пет кобили на синджир и петте се жребят. Жълтеят жребчетата бягат на страни. Който ги погледне, ум и разум губи. Най-древната от българските напявани гатанки е записана в кодекс Куманикус, запазена в библиотеката на италианския поет-хуманист Петрарка. Нагоре пое воинството пуска стрели, а се крие. От края на свити до 19 век от натиска на мечетите обрядът с показване на Кърмилата град не бил изпълняван, а мъжете и жените празнували разделно. Чумар Бодкаса. Един от най-пишните български празници бил Чумар Бодкаса. Разбираемо е. Тържеството се провеждало след събирането на реколтата с цел да се отблагодарят хората на Всевишния и на духа на плодородието Алп Самар и да се примолят за нова. Повече сведения за тази традиция ни е оставил Кулгали. Чумар Бодкаса се празнувал 40 дена от септември до началото на октомври, а го откривали и закривали медлисите в полето. В много древни времена празникът започвал с септемврийския медлист на жените, наричан Казачкене, девиче питие, а завършвал с октомврийския събор на мъжете. Между сборовете хората си гостували един на друг 40 дни. Българският цар Микайл Ялкал, който много обичал всякакви увеселения, наредил жените и мъжете да празнуват заедно. Само най-знатните рицари и старите войни провеждали отделно октомврийските си сборове отделно от останалите хора. Било сред природата, било в нечи гостоприемен дом. Сборовете се провеждали така. Отначало се изпълнявала молитва, по-рано запявали обредни песни. Заколвали се жертвени животни, разказвачите се състезавали един с друг, пирували станци, игри, ще ги и задължително ядяли каше от пшеница, супа чумар, боза от просо. Следвали воинските турнири и пировете започвали отново, в чест на победителите в схватките. Дуелите били разиграване на част от българския мит за Самар Чумар. Второ и не по-малко любимо негово име било Гилджимеш или Джимчечак. Този Алп бил изобразяван като прекрасен младеж с цвете в ръка. Митът за Самар Гилджимеш, който е записал Гали, cool разказва как веднъж злият дух, джинът на сушата и смърта Шурале унищожил дърветата край основния водоисточник. Този 323 джин бил показван като огромно съхнало дърво с медни листа и с уста хралупа, от която стърчали ужасни медни зъби глиги. Шурале бил наричан и дубкуст. Джинът пресушил извора и затворил водата му с корените си, а земята била обхваната от страшна суша. Отначало женският дух на любовта Турано питала с добро да оговори Шурале да отключи извора срещу някаква награда, но Куваш поискал невъзможното. Поста везир на Алпите, който заемал Ур. Ур помолил Кубар да накаже наглеца. Кубар го ударил с мълния, но успял само да избие един негов зъб. На Куваш веднага му израснал нов, а изпадналият на земята зъб се превърнал в чудовищен бик със страни от мед, еднорога кепкей. Еднорогът препуснал към най-близкия български град с намерение да го стъпче. Тогава с него се заел Алдан. Той преградил пътя на чудовището, Кепкей обаче го подхвърлил към небето с цел на пронижи богатира с рога си. Докато Алдан падал, еднорогът тъпчил вълчата му шапка Бурек. Това разгневило страшно много могъщия Алп Бури вълкът. Той станал невидим и огънал рога на чудовището към земята. Алдан се приземил невредим и насякал на части еднорога с меча си, а после късовете овесил на свещеното дърво. За този си подвиг Алдан получил прозвището Енки или Огус – Бик. Самар научил за случката, яхнал коня си и препуснал на бой с Шуреле. Самар можел да се превръща в дракон, елен или бик, за това бил наричан барач и тюрк. Най-често българите го изобразявали като прекрасен конник – Богатир и в негова чест нарекли един ден от седмицата, ден на конника. Вторник. Гюджимеш успял да се сече на части куваш. Те не можели да навредят на алпите, но били опасни за човека. Изворът бил освободен. Ала вече давал мъртва вода заради кръвта на куваш. Самари Торан пили от мъртвата вода и заспали. А Одан ги видял, дочакал долитането на гарваните и помолил духа карга за помощ. Карга и жена му чак, чак отнесли огус в чудната долина Басан, където той набрал жива трева. Просо. От просото чак, чак сварила боза, жива вода и стая напитка са живила Туран, Самар и Извора. Празникът Чумар боткаса са бил представене на този мит. Вярвам, че читателите разбраха как заколването на жертвеното животно означава победата на Удан Огус над еднорога. Бойните турнири олицетворяват схватката на Самар с Шурале а употребата на храна и напитка от просо сякаш отново съживявала добрите духове. Детайлите на обрада Чумар Боткаса са не по-малко интересни от самия мит. За празника се правили специални корита от ствола на свещената топола, събиращи 10 и повече котли с боза. Редом с коритата слагали два казана, откъдето бозата била разливана в дърваните чаши, шара. На участниците в тържеството. В другите котли готвели супа, и каша от пшеница. В най-древни времена са заклинания и обредни песни празника откривали жреците Аскали. От 737 г. Чумар Ботка са започнали да откриват с молитви мулите, а после вече се запявали обредните песни. В доислямската епоха пускали от загона разсърден бик и конни доброволци можели да се борят с него. В 10 век мулите успели да забранят този обичай. В по-късно време бикът и другите жертвени животни били просто заколвани, парчета от тях навързвали по дърветата и пират започвал. Пируващите се веселяли, както умеели, с шиги, песни, състезания, танци и поглеждали към Майдана, площадката на състезанията. Там се разигравали истински схватки, като участниците имали бойно оръжие. След леката загрявка, и състезания в точна стрелба по козел, висящ на градата на вратите в полето следвало ударъж, копийни схватки на ездачите съперници и най-тежкият вид дуел – хонсу гъше, където двама голи до кръста се налагали един друг с къмшици. Накрая идвал ред на надбягванията, които символизирали полетът за жива трева за Самар и Туран. Във всички видове състезания можело да участват и жени. В кървавите схватки с използване на бичове и бойно оръжие, както и в надбягванията не било рядкост, хората да загинат или да останат инвалиди. Но това не било повод за прекъсване на празника и веселбата, защото било смятано за нещо съвсем естествено и обикновено. Дори през 943 г. самият цар Микайл и Алкал по време на гонка паднал от коня и се претрепал до смърт, а синът му Мохамед казал «Хората идват на този свят и го напускат по волята на Всевишния, Волята на Твореца вечно и непрекъснато се въплащава и наредил празникът да продължи. Така се калявал характерът на българите, които не случайно имали гръмката слава на най-смелите и силни войници. Най-старите сведения за Чумар, Бодкаса, идват при нас от късношумерските източници, които са запазили дори българските му имена. Така, например, вавилонският епос за Гилгамеш. Е афроазиатска преработка на българския мит за Самар. Българското име Гилджимиш в вавилонския разказ става Гилгамеш, Енкей, Енкидо, Куваш, Хувава и така нататък. Гилгамеш и Енкидо извършват същите подвизи като Гилджимиш Самар и Аода Енки. Убиват чудовищен бик, отсичат злото дърво Хувава, търсят растение, осигуряващо безсмъртие. От евреите заимстваният български епос за Гилгамеш се пренася и в Библията. Независимо от всички превратности на съдбата Чумар Боткаса, предвид изключителната си важност, бил празнуван от всички българи много дълго време. През 684 г. християнският проповедник Израел пише, че българите сувари на празника си принасяли в жертва животни, а кръвта им проливали край дървото главата и кожата окачвали наклоните на свещения висок дъб. След това българите ядели и пиели, устройвали борби и битки, надбягвали се с коне, свирели, танцували. Всичко това ставало с звън и барабанен бой. Виждаме подробно отразяване на чумар, боткаса от 7 век. Ето как и описал първооктомврийския медлис на казанския чумар, боткаса от 1552 година, Българският летописец Тахтагул Ханат, помоли мулите да прочитат молитва, ако и те отначало да не бяха съгласни. И всички жители на града Казан почнаха да принасят жертви. Ханат и велможите дадоха бели жребци и огоени крави, а простите хора и съвсем бедните водеха овце, носеха кокошки и други птици и ги заколваха. И започнаха да се радват и да се веселят, да разиграват представления и да пеят езически песни, да танцуват, като пляскаха с ръце и подскачаха, да свирят на гуслите си, да удрят с лъкове по струните на цигулките, да вдигат силен шум и барабанен грохот, да пускат шиги. В същото време, отделно от народа, силният княз Чапкан пие червено вино и сладък мед, весели се и приема почести от приятелите си, велможи. Не е обягнала от погледа на Тахтагул, и такава подробност от празника като коритата и котлите с боза. Тук обаче сърцето на правоверния мюсюлманин не издържа, и Тахтагул го сравнява участниците в пиенето на боза с кучета, лочещи от копанията си. А как само се късали сърцата при вида на чомар бодка са сърцата на мулите. Дошло обаче времето на московските завоевания през 16 век гибелта на българското рицарство и на повечето носители на народните традиции, невероятното обедняване на останалите живи и мулите успели да внушат на народа. Че това бедствие го е застигнало заради несъблюдаването на ислямските норми и забранили празнуването на чумар, 325 бодка са от мюсюлмани в предишния му вид. Мюсюлманите не забравили своя празник – но от всичките му обреди се осмелили да запазят само пеенето на откази от ритуалните песни, варенето и яденето на каша, в полето за оградата. Българите християни запазили празника в по-близък до първоначалния му вид под името Казла Речкене. Там се ядяли печени жертвени гъски, овни телета, участвали заедно момичета и момчета, момичетата пиели пиво и пеели песни за джигитите мисля, че едва ли можем да подновяваме възлиянията, които ставали на празника в чест на Възкресението на Самар и Туран. Сигурно би си струвало обаче да подновим някои моменти от него като обезопасени военизирани игри, обредните песни и танци под съпровода на музикантите. Чумар Бодкаса е празник на урожая, а народът ни е събирал. Събира и ще събира реколта всяка година, както преди хилядолетия. Бозата нека бъде заменена от целебния комис. Тук спокойно се съгласявам с описеца Тахтагул. Касиомасе. Българският народен празник Касиомасе в миналото бил любим и весел празник за всички. Възникнал е преди много хилядолетия възоснова на индуарийския обред на плодородието Михраган и култа към богинята Суанаса, която се превръщала в патица, гъска и лебед. Българският народ, през развитието си, слял тези ритуали на своите индуарийски и тюркски предси, с извършването на полезна работа, обработката на закланите гъски по време на ноемврийските и декемврийски студове и в резултат на това се родил и празникът гъше помощ. Главна героиня на празника била Суанаса. В чест на любимия женски дух българите принасяли в жертва гъски от благодарност към нея за приплода и запазване на здравето на домашните птици и молба това да се повтаря и за напред. Последователността на празника била следната. Отначало след молитва следвало клането на гъските, след това оскубването им и обработката у дома и на двора от повиканите на помощ девойки и млади жени. Когато работата се извършвала на улицата, то към двора от целия ау се стичали джигити с музикални инструменти и различили девойките с песни, танци и шеги. Вечерта стопаните устройвали празнична трапеза за участвалите в работата жени и момичета, както и за съпрузите им. Гощавката била като весела вечеринка с песни, забави и танци. Изпълнявали се и митове, посветени на Суанаса. Един от тях разказва как веднъж богинята в образа на патица донесла от океанското дъно пясък и така създала земната суша. В друг посветен на нея мит се разказва за съобразителността на Суанаса. Когато я похитил джината Албастей и я носил по подземните лабиринти в мрачната си пещера, тя скубела от своя пух и го пускала по пътя. Така Аудан я намерил лесно и я освободил от плен. Разбира се, основните ястия, поднасени на този празник, били от гъше месо, преди всичко баш Аяк балеше. Към края на честването се опитвали да влязат юношите, за да се видят с момичетата и да вземат участие във веселбата. Все пак това им се удавало доста рядко, домакините понякога ги пускали да влязат. Очевидно в Касиома се е запазен мотивът за отделната женска трапеза от обряда Казлар Ечкене. Така че джигитите най-често се промъквали на вечеринката без разрешение на свой риск, което водело до романтични. 326. Приключения с обикновен край. Неканените гости трябвало да бягат бързо на улицата. Едно описание на Кас Йома се от началото на 20 римско век е направила жителката на село Яна, Аул, от Азнакаевски район на Татарстан, Ф. З. Гафарова. С замръзването на реката и покриването из дебел слой лед започвало празнуването на Касиома се. От сутринта дядо колеше гъски след предварително прочетена молитва. Обикновено биваха заклани 20-25 гъски, като се оставяха най-добрите птици. От по-рано повикваха девойки и млади жени. Те оскубваха гъските, първо едрите пера, после и пуха. Докато вървеше работата, жените разговаряха и се шегуваха. След първото оскубване птиците бяха попарвани с вряла вода. Тогава децата и младежите да оскубваха останалото по гъщата кожа. След приключването на тези процедури, жените окачваха част от птиците на кубилиците и ги носеха до реката, където ги измиваха в баки с вода. Друга част от тях окачваха в студена стая до пролета. Последните останали гъски биваха осолявани. Ястието, приготвено от тях, се смяташе за специално, готвеха го по сватби или за големи празници. Оскубването завършваше с пиене на чай с помощниците. Към него задължително поднасяха табикмек с мазнина от прясно почистените птици. На вечеря устройваха аши и канеха помощничките и мъжете им. Преобладаваше гъшето месо. Част от закланите и замразени гъски се поднасяла и на Нардоган. Жителите на Америка и Стария свят, които обичат да посрещат коледа с печена пуйка, няма как да знаят за двата български празника – Касио Месе и Нардоган. Сабантуи. Едва ли има човек, който не знае думата Сабантуи? Пълно е с литература, написана за този празник. Има толкова много научни версии, според които Сабантуи се оказва ту татарски, Ту башкирски празник. И как ли не само превеждат името му всичките изследователи, които и представа си нямат от българската култура? Оказва се, че това е празник на плуга, празник на труда, празник на пролетната сеидба и дори сватба на поникналите класове и същите тия плугове. В обясняването на събанто и своя принос дава дори и прочутият герой от поемата на А. Твардовски. Василий Теркин. Някой знае ли сред вас, Сабантуят, що за чудо е. А не е ли нещо празнично да му казват Сабантуй? Сабантуй различен бива. Щом не знаеш, не се дуй. По-нататък Теркин нарича Сабантуя тежко военно изпитание. Все пак Василий не е завършвал академии, но една особеност на Сабантуй е познал – това е изпитание. И думите «Щом не знаеш, не се дуй» с удоволствие бихме адресирали към го разпоменатите изследователи. На съветски жаргон думата Сабантуй придоби още по-дивашко и далечно от първоначалния и смисъл значение. Веселяшки купон. От толкова разнородна информация на читателя може свят да му се завие. Между другото Сабантуй е изконно български празник. Възникнал е на основата на сватбените традиции на далечните тюркски и индуарийски предци на българите в средата на българското племе Сабани. Скотовадите, Сабани дълго време обитавали земите на днешна Армения. Затова името им се пази като название на местното езеро – Севан. Впрочем и други топоними в тая област са български. През 6 век преди новата ера иранците преселили много сабани в Средна Азия, където заедно с 327. Друго българско племе Ерми, Ярдим, те образували през 6 век Перена е Тюркски каганат. После други племена изтласкали от Средна Азия група от сабаните, и тя под името печенези също се преместила в Идъл Урал и влязла в състава на българската народност. Така сабаните предали на Идъл уралските българи, освен другите си обичай и празника Сабантуи. Сабаните са кровено почитали духа на реколтата, домашните животни и приплода Самар, и го наричали Сабан на стадата им. В чест на обичания Самар Сабан, тази част от българите се нарекла Сабани и отбелязвала и празника Сабантуи, сватбата на Сабан. Някога по това време Самар Сабан се оженил за богинята Ашна и така земята започнала да се съживява след зимата. Българската народност празнувала Сабантуи според смяната на сезоните в Северното полукълбо от края на април до началото на май, от петък до петък. В този период снегът се топял и природата на Идъл Урал започвала да цъфти. Кул Гали пише, че по негово време вече не помнели за посвещаването на Сабантуи на сватбата на Самар, Яшна и названието Сабан вече се възприемало като племенно име на Сабаните или като пастир. Името на Алп Самар звучи и в названието на един вид тежък български плуг Сабан Сука, където първата част от названието имала магически смисъл и трябвало да накара плуга да осигури богата реколта. Така че Сабанто и като празник нямал никакво отношение към плуга и никога не бил свързван с земеделския труд. Точно обратното. Празникът е възникнал сред полевите скотовъди и по-късно е отбелязван точно в периода на пролетните полеви дейности. Във формирането на българската народност, решаваща роля имали скотовъдите. Всички традиционни елементи на Сабантуя борбите куреш и конните надбягвания, са обичай на животновъдите, на които земеделието им е било чуждо. Мирянската същност на Сабантуи се състои в утвърждаване на правото на юношата да се ожени за избраницата на сърцето си. Интересно е, че в доислямския период у на българите, които не познавали женското равноправие, така нареченият сватбен дуел се провеждал непосредствено между юношата и девойката. Алп Самар Сабан можел да се ожени за Ашна само ако я победи в борцовски двубой. Това ще предизвика усмивка у съвременните млади хора, но често се случвало джигитите да излязат от двубоя пребледнели. Жените в скотовъдните племена се занимавали с мъжките работи, дори са воювали наравно с мъжете и често не им отстъпвали по сила. В епоса Шанка за Дастан или Сказание за дъщерята на Шан, легендарният Иджик побеждава невястата си, богатирка чак след помощта на езическите духове Алпи. През 12 век дъщерята на българския емир Шамхунсейн в двубоя си с мъжа си, кипчакски хан, му счупила ребрата под влияние на мечетите, девойките постепенно били отстранени от борбите. Вместо тях на борцовския майдан излизали роднините им. Мъже. По-трудно било на мулите да забранят на жените участието в конните състезания. Надбягването се наричало къску, нула, догони момата. В надбягването младежът се стараял да догони избраницата си. В случай на неуспех девойката го преследвала и снагайката нагайката го налагала така, че да свали шапката от главата му изобщо не било смешно. Представете си как в епичния барач да стан българската принцеса Алтанчач в състезанието Къску с камшик отсича главата на татарския хан. В средата на Ксии, ти до началото на 15 век, уседналите жители на Казанска област променят обичая и доспускат на състезанията само мъже. В първоначалния си вид ритуалът е запазен само у башкирите. Явно ислямът се е внедрявал по-лесно в уседнала, отколкото в номадска среда. През 17 Римско, 18 век, къску и при башкортите се превърнал в чисто развлекателно зрелище. Борбата куреш също става мъжко занимание. 328. Ако в башкортостан на жените се разрешавало наравно с мъжете да присъстват на Майданите на Сабантуи, то в Казанска Губерния пълноправно в празника участвали само мъжете. А жените наблюдавали състезанията отдалеч. Сватбеният характер на Сабантуи, независимо от ограниченията, все още е запазен. Победителят в състезанието бил почетен и желан жених. Самият Сабантуи започвал с събиране на подаръци в дома на младоженците, които са създали семейство на предишния празник. Символ на Сабантуи били дългите български сватбени пешкири, на които имало избродирана свастика като символ на щастието. Те се развявали преметнати на ръцете на събиращите подаръците и на майданите, те били използвани от борците за захващане на противника. Запазила се и традицията на победителя да бъде врачановен. Днешният юнак, който вдига над главата си блеещото животно, не знае, че прави това в чест на победата на легендарния български богатир Алдан над Алпа Баран и за избавяне на бъдещите семейства от Распри. Както и преди на Сабантуй алкохол не се пиел, а пияните бивали изгонвани от празника. В края на 19 век Сабантуй започнал да се обогатява с развлекателни мотиви. На Майдана се появили игри, шеговити съревнования. Започнали да канят гости от руски, чувашки, марийски, удмуртски, мордовски села. Все пак борбата и надбягванията оставали най-важните обреди на празника. По препоръка на съветските органи, традиционният български сабантуй от 1925 г. бива ликвидиран, а названието му и обредите му се прехвърлят към измисления от болшевиките юнски празник на социалистическия труд – Шилък. Този български празник често бива объркван и обединяван с сабантуй. Това са различни празници. Шилък се отнася към вида – Поменни празници и отначало се е отбелязвал като 40-дневен помен по Алкарга който изгорял на 21 март. Оттам е и името на празника, което идва от индуарийското чила. 40 означаващо буквално 40 дена. По разписание Шилък трябвало да се провежда на 29 април, но обикновено се празнувал веднага след събанто и преди засяването. С времето Шилък включил и обряда на първата бразда и станал както празник на сейтбата, едновременно с това и празник за отдаване на почет към предците. Попладне жителите на селото се събирали на полето. Там заколвали жертвен бял овен, след което протичал обредът бирсула или Тарло търчачо, изораване и брануване на малък участък земя. Казано накратко, това бил обредът на първата бразда. При оранта хвърляли в браздата твърдо сварени яйца и риби. С целия този обряд хората благодарели на Алп Карга, който спасил живота на земята. После децата събирали жертвените яйца и риба и ги носели обратно, като оставяли едно яйце и една риба, които заравяли в земята. Докато траял обрадът Бирсула, Тарлао, жените нареждали донесените за помен храни. Пирог с риба, блини, пържени яйца, масло, мед, пиво, готвели в котли и овка, каша и овнешко. В стари времена използвали и кръвта от жертваните животни, а думата Кан, кръв, означавала едновременно и род, община. Така празникът бил наричан и Канкуно – Ден на родовата кръв или рода. Това му име се закрепило в българския календар като обозначение на деня е сряда. След обряда на първата бразда произнасяли заклинания и хората се нахрамвали. Изяждали и събраните в браздата яйца и риба. След края на полския помен участниците в Шилък отивали на Майдана, където се 329. Провеждали надбягванията на джигитите. Победителят бивал посипан с брашно и получавал почетната титла Камър Батир, Тестен Богатир. След надбягванията всички отивали на гробището, а денят приключвал споменална гощавка в домовете на по-рано избрани стопани от края на селището. Част от продуктите в периода на българската държава се жертвали към царя. Един от българските поземлени данъци бил нарече Шилък. На следващия ден започвала се идбата. От края на 16 век до 19 век при българските мюсюлмани мъжете и жените отбелязвали някои от обичаите отделно един от друг. Чачак Байрам. Този български празник също е на почтена възраст. Най-близък до него е априлският индуарийски празник на червената роза. Ако на юг през април можело да се намерят рози, то на север това не било проста работа. Така в България Чачак Байрам или празник на цветята се отбелязвал към средата на май с цъфтенето на черемухата. Героиня на празника била богинята Гилджихан или Ашна, жената на Самар Гюлджимеш, явяваща се дух на растителността и често изобразявана като цвете. Кул Гали запазил чудесен мит за тази богиня. В него се разказва, че при тръгването си на борба с де Самар най-строго забранил на жена си да излиза от безопасния дом и да не отваря вратата на никого до завръщането му. Явно Самар е бил доста ревнив. След победата над Шураля обаче, Самар изпил отровна вода и заспал. След гадаене Ашна разбрала какво е сполетяло мъже й, не издържала и тръгнала да го спасява. По пътя обаче е похитил злият дух, Аждаха, който е брат на господаря на подземния свят Албаста и Таматархан. Аждаха пренесъл богинята през седем врати в подземята си и искал да я обладая веднага. Но Всевишният направил така, щото да сваля от нея седем дни защитните й украшения по едно на ден. Аудан, син на Самар и Ашна, видял похищението на майка си на сън и казал това на баща си, когато живата вода събудила. Самар обаче отказал да спасява жена си, защото тя нарушила заповедта му и напуснала дома им, а такова нещо той не можел да прости. Така самият Аудан тръгнал да намери майка си. Богатирът успял на време да спре Аждаха и да освободи ги а тя, като научила за постъпката на мъжа си, се разсърдила и решила. Този самар, сабан на изтребващите растенията животни, иска аз да загина и той да стане покровител и на растенията, а това не мога да позволя и хубавичко ще го науча. Богинята на растенията помолила Алпа Барис Бури да превърне мъже и в камък със силата на погледа си. Тангра не позволил Самар да загине. По негова воля, а Одан успял да предупреди баща си и той се скрил, като оставил от дома едно козле и се скрил. Той ден единственото око на Барис било подуто отожилване на пчела и той, за да не издаде немощта си, просто изял козлето и го заменил с обикновен камък. Ашна взела камъка и го оставила на двора с думите. Нека ти, макар и в каменен, седем дни да бъдеш мокрен от студен дъжд и да те повява леден вятър аз мръзнах седем дни в мрачното подземие. Скоро гневът на Гилджихан преминал и тя отново се обърнала към бури за помощ. Този път тя поискала да върне в живите камъка с вълшебния си поглед. Смутеният бури отначало опитал да прехвърли вината за изяждането на Самар към Албастай, но после разказал на Гилджихан истината. Ашна била смазана от печал. Тя решила да последва мъжа си в другия свят и наредила да изглобят дървена пещера когато пещерата, или казано просто, дървеният съндък, бил готов, тя влязла в него с запас от храна, заповядала да го затворят плътно и да го окачат на три стълба в уединено място. 330. Аудан научил за станалото и го съобщил на баща си. Самар, който в началото се радвал, че се отървал от жена си, вече тъгувал за нея и я търсил. Чак след седем дни с помощта на Карга, той намерил скрития в пущинака съндък и го отворил. Помислил, че жена му вече е мъртва и започнал да я оплаква. Оказало се, че тя просто спи и първите ридания на мъже и я събудили. Съпрузите отново били щастливи, а растенията, повехнали по време на спора им, оживели. Разиграването на този мит било и главният момент на Чачак Байрам. Празникът започвал с песни, игри Танци и разходки, които си правили младежите в гората. След като се веселили достатъчно, те накрая възпроизвеждали мита. С удоволствие избирали най-красивата девойка, която играла Гилджихан и разказвач, под чието проводни песни и куплети изигравали търсенето на Ашна. За Гилджихан девойките сплитали венец от цветя и привързвали към него разноцветни ленти. После участниците се разпределяли по двойки и изобразявали седемте врати, през които Ашна преминала по пътя към подземния свят. Девойките я криели в горската пещера, а младежите тръгвали да търсят господарката на растителния свят. По време на търсенето било инсценирано падането на нощта и джигитите с думите «Нула, изгрей, изгрей, звезда Олкир!» Нека бикът да влезе бързо във водата. Палели седем факли и търсенето продължавало при светлината на огъня и викове. Аодан! Аодан! Накрая, разбира се, не без помощта на самите девойки, някой от младежите все пак намирал ги отжихан. Играта приключвала с обливане на брега на реката и хвърляне на цветния венец заедно с лентичките желания във водата. Този празник, от когото към революцията от 1917 година, останали само майските разходки, игрите и някои песни и танци, Трябвало да подсигури добрия растеж на културите. При все това, че чак Байрам имал ярко изразени черти на празник на младите. Венецът с ленти на Гилджихан станал празничен накид за потомките на западните българки, украинките. Наидъл уралските момичета ислямските традиции разрешили оставянето само на нашити ленти върху шапките им, калфаци. Мисля, че този празник не заслужава забравата, наложена от булшевишките забрани защо да не бъде възстановен в пълния му вид. Напълно уместно е точно на такова тържество да бъде почетена най-красивата девойка в селището или града и тя да бъде гилджихан. Нека тя да не бъде мис красавица, самото име това и означава гилджихан на селото, на града, на Българ или празник на скубането на гъшите криле. Каска на Тларан Садаро Месе. За и празник Ф. за... Гафарова разказва следното. Сто с настъпването на декември, преди Нардоган отбелязвали още един празник – на помощта при скубането на гъшите криле. Да помагат при работата се събирали девойките. Те оскубвали крилата и перата и отделяли пуха, който после насипвали във възглавниците големи или малки. Освен работата, девойките си разменяли шеги, новини. След приключването стопаните им поднасяли чай са сладки, като награда за труда. Рано сутринта на следващия ден преди изгрев слънце бабата отивала до реката и по пътя от вратите до водата разсипвала остатъците от парата и крилата. На брега тя четяла молитва за здравето на гъските, да имат много здрави гасета и по тая пътечка да ходят от реката към дума. В по-стари времена, както пише Кулгали, такава молитва отправяли към Суанаса. 331. Част 3. Статии и бележки – Челбир и България. Немаловажна роля в южната политика на Челбир играла и Дунавска България. Кул Гали пише: Когато Беле бе разказал на царя, че на Запад има още една България, която наричат Влахия, Кара Бурджан и Кара то челбир не повярвал на разказа му и пратил в бащу човек да провери вярно ли е това. Недоверчивостта на Кана се обяснявала с това, че според гърците. Те отдавна били завладяли Влашко и били избили тамошните българи. Синът на Чишма, Улак Чишма, от бащу потвърдил верността на Филиповия разказ и върнал пратеника заедно с трима принцове от Дунавска България. Единият от тях, Боян, оговорен от Улак Чишма, пристигнал в Боляр през 1184 г. и бил прият от самия цар. Челбир така се зарадвал на тая среща, и на здравето на кара бурджанския народ, че приел Лак Чишма на служба и заповядал на него и отряда му да помогне на братята принцове във войната им срещу лукавите тирци. Улак обезпечил победата на кара бурджаните и тези от тях, които се сражавали под негово ръководство, се нарекли в негова чест власи. По Челбирова заповед Влах Чишма останал там, но пратил си си кабан с част от хората си на служба на царя. Хабдулла останал доволен от усърдието му и му подарил земя близо до казан, а Кабан от уважение към царя приел истинската вяра и взел името му. Когато Алтън башите завладяли Балканите и нападнали Дунавските българи, Хабдула изпратил Кабан с кумани на помощ на съплеменниците. Тогавашният цар на Влашка България обещал да приеме исляма, ако Кабан му помогне срещу враговете. Кабан разбил златоглавите и получил прозвището Алтън, а българският цар приел истинската вяра но гръцките попове го отровили. Кабан със сина на царя заминал в бащо и принцът останал там, защото искал да бъде близо до бащината земя. Кабан бил пратен после на помощ на селджукските узи и там също се отличил. Веднъж грузинците обсадили калат, а нашите изкопали през нощта във временното укрепление Дълга Яма и започнали да подиграват грузинския военачалник. Той се разярил и със силен отряд нахлул през вратите на укреплението нашите нарочно отстъпили и пробягали от страни на ямата, покрита отгоре склони и пръст. Грузинският двоеначалник се устремил след тях и пропаднал в ямата. Веднага стрелците дали няколко точни залпа с арбалети по гъстата тълпа грузинци и неприятелите ужасени побягнали като на място останали около 50 убити конника. Кабан сам измъкнал от ямата предводителя им и четирима от дружината му, глави на знатни семейства грузинците били лишени от своя най-добър пълководец. Виновника за всички войни са селджуците и боязливите арменци лесно ги склонили да прекратят войната. Те дали за него и дружинниците му всички отнети от узите земи и освен това и богат откуп. Когато грузинците разбрали за идването на българите в Калат, спрели да безпокоят узите с разбойничества. През 1229 г. Изпратеният от Алтанбек на помощ на Саксин Булгар Кабан внезапно. 332, бил атакуван от безбройна татарска войска и отстъпил в Тамя Там го застигнала новината за възцаряването на Гази Барач, с когото били в лоши отношения заради дълба на земи, и предпочел да замине в Дунавска България с хората си, където още веднъж разбил гърците край селището Котар и го нарекли Алтан Котар. След завръщането на Алтанбек в Мардукан Кабан поел обратно на там. Алтанбек, с когото били добри приятели, му подарил още един поземлен участък и там кабан основа Аула Алтън Кутър и почина през 1235 година. Той беше щедър и честен човек, помогна ми много пъти и аз стоях край него, докато се прощаваше с живот. Кул гали относно газан и пътешествията си по вода. Един от завърналите се от похода в Мала Азия. Газан. Получил имение край Казан. Кул Гали съобщава любопитни подробности за плаването си по Чулманско море. Оказало се, че край северната граница с Норвегия съществува град Булгар Кала, където живеела българска колония, ръководена от търговеца Валит. Местните ричулманци не позовлявали на русите да го доближат, но разрешавали норвежките и българските търговци да костират в залива на Булгар Кала за почивка. Следващата голяма спирка в Норвегия се казвала Артан, защото била в устието на Самската река Тан. След Артан вече била първата норвежка спирка ик. През 1239 г. Новгородците разорили Булгар Кала, за което норвежците наказали Новгород с война. Нула, плувах по чулман към Норвегия, след ходенето ми до учел, спомня си Гали, и бях принуден да се върна от средата на пътя, заради слуховете за нападенията на новгородските пирати. След този случай извърши хач, както бях обещал, ако пътуването приключи успешно. Преди идването на татарите в Боляр, отново ходих на поклонение, като преплувах към светите градове по Идъл, Шир, Азакско и Сакланско море, както и през държавата на Узите. С мен пътуваха и 12 жители на Банджа, Капа или Агарджа, бивши караими и християни, които приеха Ислям след молитвата ми на пазарния площад на града. Кул Гали за бащу и Барис. В записките на старшия син на Мазгут, Боян, който започна да пише история на Рус, се говореше. Когато шейх Худжа Ахмет потеглил към Рус, го съпровождал синът на Баламир и Бозок, Барис. Той имал богатирско телослужение и в периода на заложничеството си в Българ приел Исляма заедно с името на наставника си Алиш Баба. Заедно с него в Исляма влезли и тримата му бояри. Фрус веднага опитали да покръстят и четиримата, а когато те отказали, срещу него изправили сина на Баламир и еврейката Миждула. Барис се укрил в земите на батишите и след нахлуването на Миждул в поварената му област, го победил и го затворил в непристъпната си крепост Казиле. При него дошъл баща му и го помолил да пусне Миждула и да приеме християнството, като му обещал да му завещае киевския трон. Барис приел християнското суеверие и пуснал междула от жал към баща си, но му казал: Гледай, аз няма да забравя твоето обещание и ще нарека тази планина, върху която е построена крепостта на моя град Казиле, с името това Затова понякога крепостта Казиле наричали Бащо. За началото на баща Боян е писал така: 333 Оказва се, веднага след разгрома на гърците край Кандере, Алип бей пратил вестоносец при баща си да съобщи победата. Баламир, когато баща му наричал Щеки, вдигнал празненство по този случай и починал на празненството. Погребали го на една от височините на Коянтъл и я нарекли Щеки. Алип би обичал баща си и наредил там да разпънат лагера му. Антите и пленените гърци построили под ръководството на нашите майстори няколко къщи и от тогава животът в това селище, наречено на двамата царещек Алип, не спирал. След това този ао овладяла Къркъс или Харка, т.е. девицата Лебед, любимата сестра на Атила. Този български цар бил роден в годината на коня, затова го нарекли Ад Ела. Той самият обичал да казва, че името му произлиза от старото название на българската земя. Идъл, бащата на Атиле, Урус, наричан и Муенчак за любовта му към гривните, също погребали в Штек Алип. Когато веста за смъртта на Атиле дошла до Штек Алип, къркъс починала от скръп. По-късно Штек Алип станал център на анското търханство на Идъл и като идълски наместник тук бил пратен бегът Аскал. На него нарекли и досегашния Штек Алип. През 622 г. Фаскъл по заповед на царя Корбат построили крепостта Башту и тя отново станала столица на българската държава. След това Анската област получила названието Урус, защото тукашните българи обичали да се наричат Уруси Велики, а България Урус Българ Велика България. Кара Дингес пък назовавали Урус Дингес или морето на великите българи. Чак след отделенето на Анската област или Урус от България при бега Угър името Уруси се закрепило за Антите и областта им. Веста за смъртта на баща му стигнала късно до Барис, защото криели това от него. Барис обаче не смятал да се отказва от трона и помолил за помощ царя Ибрахим. Царят му изпратил силен отряд от хиляда и 200 марданци на чело с младия хилас и Ляс но той се забавил от възстанието на донските печенези срещу държавата. Хилас в края на крайщата разбил печенегите и те бягали без да спират до каша Улък. Но в това време баштуиските християни в Съюз с Миждули успели да убият Барис, когато заподозрели в намерение да утвърди истинската вяра. Той чакал пристигането на марданците сред полето, но след изтичането на оговорения срок решил, че е излъган и се върнал обратно в башту. Тамошните гърци разбрали, че се връща сам, без българска войска и се осмелили да го убият. Относно град Казан, записките на Карашев на един от листовете на ръкописа Джакфар Тарих. 100. При Сафа Герай, както пише в историята на Казан от Ахмедзян Култаси и както разказваше баща ми, били съединени с обща стена още няколко укрепления в Казан и тази градска част започнали да наричат Карабалик. Големият остров. С тази постройка Сафа Герай искал да затъмни славата на хановете Хабдел Латив и Сахиб Герай, които укрепили и възстановили вътрешната крепост Ечке Балик. Стената и простичките кули на Кара Балик били подобни на стената и някои кули от Ечке Балик. Все пак някои от кулите на Ечке Балик били много красиви и неповторими. Те имали собствени имена а тези на Карабалик са обозначавали с цифри. Всичко на стената на Карабалик имало 30 кули. При завземането на града от цар Иван стената и кулите на Карабалик на много места били разрушени и с останките им русите запълнили рова. Езерото в центъра на крепостта, Карабалик, по тая причина русите нарекли Каракюл. Те предавали грешно значението на думата, кара като черно, макар и в това езеро водата да била най-чиста и вкусна в цял казан. Туба Джамия, по думите на баща ми Габдул Хамид Нородинов, този мечет бил 334, построен много отдавна от астраханците от хазарския род Туба и се намирал на мястото на жилищна сграда, стояща редом с шивачния цех на ъгъла на улиците Кремлювска и Правоболачния. Следват откази от Джак Фартарих, дворецът на казанските губернатори, хановете представлявал три къщи, стоящи стена до стена заедно. Пролета на 1552 г. Кула Шраф заповядал на хановете да заемат по-скромните постройки между Чермишката и Миргалевата кули, а царският двор отворил към Саидовия двор и започнал да преустроява стария царски дворец в мечет. Не успели да завършат строителството. Като получил известието, че русите са заели устието на река Сура, Хан Сахиб Герай ужасен започнал да укрепва югари керман, не толкова да се пази от русите, колкото от казанците, разярени от ханското поражение. Многовърхата каменна джемия била вдигната на мястото на старата дървена джемия Мохамед Кан по заповед на сейтият кар Артан Кул Ашраф и хората я наричали Старата царска джемия или мечетът Кул Ашраф. България и Монголите. Прието е да мислим, че Монголите са се появили в Европа чак, в периода на войните на Монголския велик Кан Чингисхан и че Монголското племе Калмики е дошло в Урал през 17 век. Данните на летописа Джакфар Тарих ни позволяват да опровергаем това мнение. Самият Бахши Иман достатъчно подробно ни е разказал за историята на Калмиките, възоснова на древни български летописи и оцелели документи от архива на българските царе. Съгласно тези материали, връзки между българите и монголите е имало много отдавна. Преди 12 000 години част от българите напуснала Идъл и се преселила в Централна Азия, където получила имената Хони и Сян Би. От начало монголските племена, китайте, се подчинявали на хуните, но после монголите в съюз с китайците отхвърлили хунската власт. Сян Би нарекли тая хунска част, която взела повторно властта в Централна Азия и се сближила с монголите. След известно време паднала и властта на Сянби. Половината от тях се смесила с китайците, а другата половина, не по-малко от 100 000 човека, се вляла в състава на монголите и се претопила в тях. Според българските предания, родът на Чингисхан бил сред потомците на омонголените хуни – Сянби. Това се потвърждава от европейдните черти на Чингисхан и роднините му, характерни за значителната част от българите държавата в прародината на българите, Волго-Уралието от начало се наричала Идъл, а от 7 век – Булгар. Първите значителни монголски групи се появили в България в края на 11 век. Това били западните монголи, които по-рано били подчинени на източно-кипчакското племенно обединение на оймеките и заедно с оймеките участвали в походи срещу България. През 1095 г. българите разгромили оймекските войски а пленените кара Китай разселили по реките Сура и Елатир. По-късно там прехвърлили и други части на Китайте, пленени в бой с Оймеките и кара Китайския племенен съюз в Казахстан около 1130-1140 година. Други групи от пленени кара Китай българските царе разселвали по реките Урал и Бузулук. Навсякъде китайте имали задължението да носят военна служба по охраната на границите, посолствата керваните. Българите наричали служещите им Китай Турби или Туркитай. Някои селища на турбиите се разраснали до градове. Така един български град се наричал Турчи или Турци, по името на княза на турбиите Дорже. Сред заселените по 335 Бозлук турбии се изявил родът Бърлас, който приел и сляма с още някои китайски групи. Бърласите носели охрана на българската крепост с явното монголско име Кукен Буджа на стратегическия път от река Урал към Българ. Нашествието към България на джучитските кипчаци в 1278 г. и последвалите нападения на джучидите накарали част от бърласите да се преместят в Кашан. Преселниците водел дядото на емира Тамерлан. Тамерлан никога не забравил България. Тя вече била родината на предците му. Когато през 1390 г. врагът му, Джучитският хан Тохтамиш се скрил в столицата на българската държава град Българ Алджадит, страшният емир върнал войниците си от българската земя. Всички турбии в България усвоили тюркски език и много от традициите на българите, но запазили и своя език заедно с някои от обичаите си. Българите нарекли татари монголските племена, които се подчинили на Чингис хан. Това име после се прехвърлило в Русия и Европа. Когато Чингис хан решил да завладее България на територията и от Карско море до Каспийско и от Дон до Енисей, част от монголските принцове тайно възпрепятствали плана му. Така големият му син Джучи сключил с царя Хабдулла Челбир Таен Съюз и го предупредил за подготвеното нападение на монголската армия на Субетай и Шеба. През 1223 г. край река Калка субетей и Шеба разбили руските князе, които отказали да тръгнат с тях на поход срещу България. Впоследствие Собетай и джебе паднали българската земя, но предупредението от Джучи Челбир ги разгромил в Кермекската битка. Според преданията Джучи бил убит по заповед на самия Чингисхан, който разбрал за връзките му с България. След това монголските набези зачестили. По същото време руските феодали също започнали да нападат българските земи. През 1229 г. българските Китай от река Орал, водени от князете Меркул и Курбат, били преместени от Орал край река Мокша за усилване на българската охрана по западната граница. С тези турбийски родове бил в тясна връзка българският цар Гази Барач, който прекрасно владел монголски език. В 1232 година Гази Барач – Свален по-рано от трона от свой съперник, заминал за Монголия, където сключил съюз с Великия хан Гедей. Монголите нарекли Гази Барач Бурундай. В периода 1236-1237 г. Монголските войски по заповед на Огедей помогнали на Гази Барач да си върне българския трон, а в замяна българската армия на Гази Барач им помогнала да завоюва Трус и участвала в похода на монголите към Западна Европа през периода 1237-1241 година. Гази Барач отстъпил на Монголия и южните български земи, които били включени в северо-западната област на Монголия, Улосът на джучидите или дещ и кипчак. Монголия въвела буферна зона на българо-джучидската граница и в нея имало особен корпус за защита на българската държава, от разбойническите набези на джучицките киргизи кипчаци. Този корпус бил оглавен от сина на джебе. Багатурът Нимруй. Ударът на конния отряд на джебе и Нимруй решил изхода на битката при река Калка. Тази река българите наричали Калга Алмаш, туркмените, Калмиус, а монголите Калмак. В кермекското сражение джебе прикривал волшката преправа край Симбир и бил тежко ранен, а Нимруй попаднал в плен валията на българския град Алабуга, който пленил Нимруи, не го убил и така Нимруи взел и името Алабуга. Горд с участието си в Калкинската битка, Нимруи нарекал един от синовете си Калмак, а другия – Боролдай. В Джакфар Тарих е споменат и братът на Нимруи, който през 1246 г. по молба на сина на Гази Барач, Хисам, усмирил възстанието в българския град Нурсовар и така получил прозвището Бурундай. Гази Барач, който носел същия прякор, вече не бил между живите по това време. Родът Джебе в България наричали 336 Джабла, а монголите от корпуса на Нимруи български татари, защото те живеели на българска земя и били смятани за съюзници, свой. Когато Нимруи умрял, българският управник Исмаил наредил да погребат багатура за особени заслуги пред България в българския град Симбир, по-късно – Симбирск. За да се чувстват по-спокойно на Урал и Волга българските татари, управниците на България премахнали крепостите до буферната зона и преселили турбийския род Меркула обратно по река Урал. В края на 16 век, след падането на българската власт, по река Урал родът Меркула се покръстили и станали ядрото на уралските казаци. През 1260 г. джучицките ханове на и Кипчак се отделили от Монголия, а българската държава предпочела да остане нейн съюзник и обстановката по българо-жучицката граница станала тревожна. В 1278 г. Бурилдай, тогава началник на монголския корпус, бил подкупен от джучицкия хан Менго Тимур и започнал тайно да действа срещу България. Отначало той арестувал брат си Калмак, верен на съюза с българите, а после отворил южната граница на България, което позволило на Менго Тимур да навлезе до центъра на българската държава и да принуди българските царе да плащат данък на джучидите. Повечето от татарите не били доволни от измяната на Бурилдай, но не се решили открито да му противодействат, защото зад гърба му стояли мощните джучитски орди. Борилдай имал обаче и могъщ зависник – джучитския княз Ногай. Той не желаял усилването на съперника си в дещи и кипчак. Също така се стремял да получи буферната зона и решил да го погуби. Когато пламнала войната с иранските холаго, в една от битките Ногай заедно с кипчакския си отряд внезапно отстъпил и така подложил под удара на конницата на холаго корпуса на Борилдай. Борилдай заедно с чичу си Борундай и част от хората си бил смазан от конницата на иранските монголи и загинал безславно. Оцелелите волго-уралски монголи избрали за свой вожд калмак и си давали сметка, че Ногай няма да ги остави на мира. Те заминали за Зънгариорт. От тогава монголите от Нимруйския корпус започнали да се наричат калмики по името на вожда си калмак. Дори и в Джунгария те не прекъснали българските връзки. Българските търговци разказвали как при срещите си с тях калмиките се наричали български татари и мечтаяли да се върнат на бреговете на Волга и река Орал. През 17 век, по време на войната в Джунгария между монголските племена, калмиките се преместили в България, при реките Волга и Урал. Вождовете им, веднага щом се върнали, се отправили към развалините на древната българска столица Българ, за поклонение пред добрите духове на българската земя и да поискат разрешение от тях да живеят спокойно в нея. Калмаките се върнаха в България като в свой дом, отбелязва Бахшиман. В тази фраза личи удовлетворението на съставителя на свода. Калмиките веднага се включили след завръщането си в борбата на българите срещу московските колонизатори. От тогава в тълпите хора, посещаващи светите места край Българ, винаги може да се срещнат и калмики. Неслучайно великият български поет Галичок Чокри пише в едно от стихотворенията си така «Бе царска крепостта Българ, прииждаха и млад, и стар. Живяха тук башкир, татар, отгоре виждаше се равно поле. Българският календар. 337. Колгали пише, че древните българи използвали няколко вида летоброене. Най-стар по негово мнение бил Туранският календар, който възникнал сред българското общество. Българският цар Буртас през 7 век Пере не е приел този календар като официален за идъл, но внесъл в него някои изменения. Главни дати на този календар били годината на образуване на държавата на богинята Туран, основаването на държавата Идъл от Дамиджик и завоюването от българите при цар Буртас на Самар, което влязло в българската история като Буртаската война. По този български турански календар разчетите се водели или от годината на образуване на царство Туран, или от датата на Буртаската война. Ние знаем точно кога буртаските българи са завоювали Близкия изток, Изданните по Кулгали определяме създаването на царството ран след първия около 33 000 г. Перена е, че основателят на Идъл Дам управлявал държавата си 300 години, че вторият е продължил 500 години и така нататък. Кулгали отбелязва, че древните български историци подробно описвали управлението на цар Буртас който произлизал от българския род Бурджан. Писателят разказва как преди неговото царуване българката можела сама да си избира съпруг и как царят забранил тая традиция. Той се опитал да забрани и празника къзла Речкене, но много жени в знак на протест напуснали семействата си и се затворили в крепост на висок връх. Започнала война на мъжете с жените, в която Буртас взел превес. Когато обаче любимата царска жена също отишла в крепостта, страшният властелин се предал и отменил забраната на празника. По думите на един историк Буртас, утвърдил в целия свят модата на обработената по български кожа. Буртас наложил и практиката да се поставят над гробни камъни, символи на планините, огнища и балбали. Кул Гали излага мнението си, че именно Буртас въвел фидел първата тюркска писменост. Самра, заимствана от малоазиатските българи, ермихиони и българското Туранско летоброене. Ето и пример как българският летописец описва според Туранския календар събитията от 3563 г. Перене, 3000-летие преди Буртаската война, иделският цар Челбек изпратил в Самар Урушчиро, за да помогне на тамошните българи да удържат властта след Самарското наводнение. Край планините Кап Каш при нашия пълководец Куберчик душил самият свален български цар на Самар Хон Улан и разказал, че неговото царство прекратило съществуването си и че той иска да построи ново такова в Хин, край сте планини. Те тръгнали заедно на изток и в земите на сербийците основали голяма държава. Хон Улан застанал начало на страната и дал името си – Хон. Живеещите в съседство Китай се опитали да попречат, но били разбити от Кубърчик и мнозинството им се покорило на Хон Улан. По-късно измислили историята за основаване на хунската държава от Иджик, сина на Боян, макар и всички да знаят, че Джам Иджик е основал държавата Идъл. Очевидно за историята на тая държава хуните са научили от идълските българи, заселени там. Името Кубърчек, после дали и накана на българската държава Корбат за навика му да взима голям данък в полза на държавата за преминаване през реките. По българския турански календар, който бил ползван до времето на царя Буртас. 1. 338 век се равнявал на 60 години и се делял на 4 цикъла по 12 години всеки, а годините имали животински имена. Годините се делели и наричали в Туранския календар последния начин. 1. Съчкан, тичкан. 2. От Шегор се ермалък ер. 3. Буре, 4. Давшан. Тавишкан, заек. 5. Келте, 6. Джилан, 7. Мурен, Джелки, 8. Кой, 9. Керпе, 10. Таиктавук, Кокошка, 11. Оймек, Ед, 12. Кълван. Цар Буртаз заповядал годината Тичкан да се нарича година Сембер, годината от година на Огус, Бик, годината Буре, година на Барис Барс, годината Келте да се нарича година на рибата, годината Мурен станала година Унт, годината кой нарекли година Теке на Овена. Годината Тахък станала година Етеч, Петел. Идълските царе от Хунската династия също променили малко туранско идълския календар. Годината Сембър при тях нарекли пак година Тичкан. Годината Угес при тях станала година Угир, годината на Балъка. Годината на Лъва Дракон, годината Унт отново нарекли година Джилки, годината Керпе станала година Бичин, а годината Теке пак се казвала година Кой. Цар Кобрат наредил годината Тичкан пак да се нарича година Сембер, годината Угер, година Шегор, се Ер Малък Ер, годината Барис, година Буре, годината Джилки, година Мурен, годината Кой, година Теке. Както Кул cool Гали пише, народът запазил календара в следния вид. Едно – Тичкан, 2 Угес, се Ер Малък Ер, три – Барис, 4. Тавушкан, 5 Бълък, 6 Джилан, седем – джилки, 8, кой, 9, керпе, 10, тавук, 11, ед, 12, тейгас. Ако трябва да пресметнем към коя година на българския 12 годишен цикъл се отнася текущата година по Грегорианския календар, то следва от нея да извадим 3, а разликата да разделим на 12. Остатъкът от делението ще бъде поредният номер на българския цикъл, а деленето без остатък е 12-та година от цикъла. Ето запазени извадки от Джак Фартарих и работите на Ахмед Ибн Фадлан, Махмуд Кашгари Г. М. Хисамудинов В. М. Беркутов Ф. Т. Валеев и Г. М. Давлечин Едно. Годините на мишката и змията трябва да бъдат богати на мед. Две. Годината на барса е богатство. Годината на кравата е ситост. В годината на кравата са възможни войни, защото кравите се будат една друга. Три в годината на Барса сей, макар и просо. В годината на Барса расте всичко, ако друго не порасне, просото ще порасне. 4. Гладна и нещастна година. 5. Дъжделива година. 6. Медоносна година. Не много добра година. Годината на коня те очаква. 8. Годината на овцата е тежка. Годината на зайка е гладна. 9. Скъта и нещо за черни дни. Десет настъпили годината на кокошката, ще има много храна, но ще се увеличат между особиците. 11. В годината на кучето се умножава добитъкът, в годината на барса всичко е 339, по-много. 12. През тази година ще има студ, сняг и бунтове. Месеците у българите от начало имали числени названия, по-късно повечето от тях били наречени така. Едно на урус. Първи месец от туранската година, март. 2. Буша е празен, месец на изчерпване на запасите, април. 3. Сабан а е пастирски месец, май. 4. Печен а е, месец на санокоса, юни. 5. Билек или чиуле а е. 5. Или горещ месец, юли. 6. Джимеш а е плодов месец, август. 7. Казан а е, месец на Казана, септември. 8. Аз Келео или Келео А е месец на молитвите, октомври. 9. Учекае. месец на огнището, както и на памета на родоначалника, на която се моляли преди тръгване на поход. 10. Нардоган А е 10. месец от туранската година, декември. 11. Улук А е, или Улук Карлач А е, месец на големите студове, януари. 12. Кичи Карлач ае месец на малкия студ, февруари. Българските названия на дните от седмицата по туранския календар били такива: Едно Арна, Баши или Тоган начален ден, понеделник, 2 Атлар Куно, ден на небесния конник, 3 Кан Куно, ден на рода, сряда, 4 Кичи Арна или орта Куно. Малката неделя или Среден ден, четвъртък, 5 Арна Куно, петък, 6 Аракуно ден на разликата, събота, 7 Ек, или у Рус Атна Куно – Голяма неделя. След приемането на исляма българите започнали да използват и мюсюлманските календари. Лунна хиджра, Слънчева хиджра, Сирийския календар. Най-известен бил Шамсия. За начало на мюсюлманското летоброене е прият петъкът на 16 юли 622 г. Денят на преселването на пророка Мухамед от Мека в Медина. Това означава на арабски думата хиджра – преселване. За да изчислим годината в Григорианския календар по хиджра, трябва да извадим от Григорианския календар числото 622, получения остатък да разделим на 32 и полученото частно да прибавим към остатъка. Дробите отхвърляме, ако са по-малки от една втора, или прибавяме единица, ако са по-големи от една втора. Нека пресметнем на коя година от хиджра съответства 1990 година от Григорианския календар. 1990-622 равно 1368-1368. 32 равно 42,7, 43 плюс 1368 равно 1411 година по хиджра. За да пренесем годината по хиджра в Григорианския календар, трябва да разделим мюсюлманската година на 33. Полученото частно да извадим от числото на годината – а към получения остатък да прибавим 622. Ако годината е 1411 по хиджра, то 1411. 33 равно 42,7 1411, 43равно 1368. 1368 плюс 622 равно 1990 Григорианска година. Месеци по лунната хиджра, брой дни в месеца. Едно мухарам, забранен, свещен едно. 30. Две сафар. Жълт едно. 29. Три рабиал авал. Първи пролетен едно. 30. 4 раби асани. Втори пролетен едно. 29. 5 джумада ал уля. Първи мразовит едно. 30. 6 джумада ал ахира. Втори мразовит едно. 29. 7 раджаб. Въздържане от войни едно. 30, 8 Шабан, разклоняване 1, 29, 9 Рамадан, горещ 1, 30, 340, 10 Шавал, снемане от мястото 1, 29, 11 Зула Када, прекарване от дома 1, 30, 12 Зула Хиджа. Поклонничество 1. 29. Като резултат от възприемането на градските жители на арабския и персийския календари, при българите се появили и арабо-персийски имена на дните на седмицата заедно с туранските. Това са арабо-персийските им имена. Едно до Шембе Куно, вторият ден след събота, понеделник. Две си Шембе Куно, третият ден след събота, вторник. 3 чера Куно, сряда. Четири пенджи Куно, четвъртък. Пет Джонга Куно, ден на събранието, петък. Шест Шембе Куно, събота. Седем як Куно, неделя. Месеци в европейския календар, месеци в слънчевата хиджра, брой на дните март 1. Хемел 1, 31 април 2. Север 1, 30 май 3. Жозе 1, 31 юни 4. Серетен 1, 30 юли 5. Асад 1, 31 август 6. Сомбел 1, 31 септември 7. Мизан 1, 30 октомври 8. Хакраб 1, 31 ноември 9. Кавес 1.30.10. декември 10. Жеди 1, януари 11. Дело 1, 31 февруари 12. Хута 1, 28. В работата на Хисамодинов са цитирани и народни пословици, свързани с слънчевата хиджра. Ще ти пресуша запасите, казал Хемел. Не дойде ли север? Няма да дойде пролета. Априлски дъжд значи двойно богатство докато не дойде май няма лято, докато не дойде ноември няма зима. Родили се август и водата захладнява. Падне ли сняг в началото на октомври? Ще се задържи 40 дни. Дойде февруари, дойде и торът. Дойде февруари и на жените им стана топло. Метрологични единици на българите. 341. Значенията на термините, срещани в Джакфар Тарих, са определени на основата на негови сведения и работите на В. М. Бъркутов, Г. М. Давлечин и други. Ага – съкровище. Агър – гира. Агърджи – измерващ, обменящ. Адак – стъпка, мярка за дължина, равна на една крачка. Адам – мярка за дължина, една стъпка. Акча – пари богатство. Алачик – Единица за дължина равна на 5 чекрима. Алтън злато, златна монета, динар. Алтън кумеш злато, сребро, богатство. Арпа ечемик дребна тегловна единица еквивалент на Даник и Хаба. Аршин мярка за дължина 78, 81 см. Бакър – мед медна монета. Бат тегло тежест. Батман мярка за тегло Белек, дължина една ръка. Билге знак, древно-българска парична единица, кожа от белка. Данга българска тегловно-парична единица. Даник от старопарсийски. Зърно, мярка за тежина. Джогин пломба, връзка от няколко куни. Динар парично-тегловна единица. Дирхем, сребърна монета и тегловна единица. Кадак тегловна мярка, равна на един фунт има гири. Тежащи един кадак. Кантар мярка за тегло. Кичи таш дължина 3 чекрима. Караш педият четвърт аршин. Кират парично тегловна единица. Коч пътуване разстояние 18 чекрима. Спирка кулаш около 180 см. Кумеш сребро сребърна монета. Кун парична единица във вид на ценна кожа. Мал добитък имот пари. Ман, мярка за тегло 3 до 6 кг. Манат монета, пари. Мензел голяма укрепена станция или разстояние между тях 72 и 2 Мискал, тегловна единица, 100 мискала с 1 кадак фунт. Оч, край, мярка за дължина на плат, равна на 9 аршина. Пул, медна монета, медни пари. Ритъл, тегловна единица. Сатър – парично тегловна единица. Сум – слитък злато, сребро, бронз и бройна единица. Таш – мярка за дължина, фарсънг или 6 чекрима. Терсек – лакът. Тиен – копейка, дребна монета. Туар – добитък, имущество. Туман – голяма парична единица. Тутарем – четвърт. 342 – лук, таш, мярка за дължина, 9 чекрима. Хаба – ечемичено зрънце, медна монета, пул. Чакрим. Мярка за дължина – малко над верста. Чирек – четвърт аршин. Чун – известие поща. Чункас – Пощенска станция – разстояние между пощенските станции равно на 36 чакрима. Ярмак – пари монета – дирхам. Речник на българските думи, чието значение е обяснено от Кул Гали Мухамед Амин Мухамедяр, а Култаси. Агърджа – Керч. Кул Гали пише. Злите езици твърдяли, че названието на нашия град в Крим произлиза от думата Агърджа – саравска дейност, защото значителна част от караимите се занимавала с това. Предци на караимите са част от шумерските българи, която Аксак шара отдал под властта на роднините на персите, които загинали при похода му към Идъл. За да се спасят, нещастниците приели караимството, приличащо на еврейското суеверие и успели да избягнат гибелта, защото Аксак Шара обичал евреите и ги освобождавал от робство. Освен това, от омраза към българите той заселил изконната земя на Сабаните Арман, Саряки, които до тогава обитавали планините край река Аряк, Агач дърво, лодка, издълбана от цял дървен ствол, Айбулат луна меч народното название на знака Бълтавар, Акас древно българско име на най-високата алтайска планина Белуха. Аксак Тимер, един от прякорите на Тама Тархан, също и в значение на зъл враг, бандит, убиец, разбойник. Аладжи, душтегубец. Български прякор на Иван Грозни. Алани, част от българите, избягала заедно с оцелелите представители на свалената българска династия Алан в предкавказско-донските степи и получили имената Алани и Аси. Предкавказките иранци признали властта на династия Алан – затова това и върху тях се разпростряло това име във формата Осетин. Анда планини. Висок планински район. Аран. Лека постройка с покрив от слама и камъш. Село. Аряк. Река Орух. По чието име българите нарекли арменците. Аз. Едно от средновековните названия на българите. Монголите го възприели и наричали я си и българите в Дещ и кипчак. Атар. Зимовище. Хижа. Аул. Кръг. Кръгла спирка, селище с кръгла форма. Село. Ауло, обкръжвам, побеждавам. Баягач голямо дърво. Кораб. Байгул едно от имената на река Оба. Байдар, произнасене на името Теодор. Байдар Чуар, Теодор Пъстри, руски войвода. Участник в похода срещу Казан в 1431 година. По сведения на шейх Мухамед, амин руските войски не стигнали до казан, защото се заблудили в вековните Марийски гори и една част загинала, а другата попаднала в плен. Байдар Чуар през нощта избягал като страхливец и успял да се върне в Рус. Пленените негови войници били заселени от българите на река Меша и основали селището Чуар. Жителите на селището се отличавали с героизъм при 343 Войната с руските завоеватели и се сражавали по-опорито от другите срещу Иван IV римско грозни през периода 1552-1557 година. Бесермен, сребърен, така наричали река Кама и част от Волга надолу от устието на Кама. От тая дума произлизат фино-угърските и англоскандинавските названия на българите Бегер, Биармланд, Биармия. Северната част на България след 15 век пази това име като Перм. Биджа, мястото в лагера, определено за вожда. Билео, всяка носеща изгода грамота, патент за търговия, за неячиство, освобождаване от данъци. Особени права. Запазена като име на град Белев. Бир Езеро. Райски водоем, извор на живота. Бирне, името на шведския град Бирка. Биста от Биджа, предградие. Бичик, книга, знание, просвета. Бояр, бял шаман. По-късно става знатен човек, аристократ, наместник. Бунгар или Ечке Булгар Фанагория. Бурма, многоъгълник, многоъгълно съоръжение, гънки на дреха и други. Верни татари. Ахмедзян Култаси си пише, че към 50 000 руски служебни татари от Ногайте и Киргизите – които Москва преселила в България след завоюването на Казан се присъединили 150 000 ди от нашите. Тези нещастници, отбелязва кул Гали, предпочели в угода на неверниците да се нарекат верни, за да подобрят положението си и да получат добра служба. Освен тях, още 100 000 българи били насила покръстени. Гарач българското име на народа меря, част от който избягала от земите си в България. Името Гарач произлиза от старото българско име на фино угрите гар или кар. Губадия, многослойно българско печиво, символизира многоетажните български доислямски храмове и мавзолеи и се явява поменна и жертвена храна. Джам – красив, приятен. Доут – четириъгълник, знак на кръста, полусфера. Хълм – скръгъл връх. Полусферична шапка, от начало у шаманите, а после царска название на царския род на българите, което произлиза от името на голямата юрта Ду. Също голяма шатра с полусферичен покрив, който помещава царя и дружината му. Дуло била разпъвана преди поход за провеждане на военен съвет в нея и молитви за победа. След като Дуло станало царска фамилия, голямата шатра нарекли Турма. Заради многоъгълната и стена, тази шатра имала и името Бурма понеже се разпъвала много трудно и изглеждала красиво, с думата бурма наричали понякога и много опитните строители. Златен трон, украсено с злато и сребро сгаваемо кресло, което цар Улук Мухамед отяк подарил на киевския княз за неговата антисоздалска политика. В Русия го нарекли Златен трон. Ибер – название за богати на метали планини, Урал, Кавказ, Алтай, Пиренеите и други им заклинание, езическа молитва, суеверие. И сети, плаващ остров, където основали град Гаря и ред други селища. После казаците кари участвали в западните походи на Гази, бърач в периода 1238-1241 година. След нашествието на Менго Тимур в 1278 година, част от нократските мерия приела православието и станала водеща в нократ. Мерите, които приели Исляма, са нарекли басермени, т.е. българи. Всички мери – езичници, християни и мюсюлмани – се отличавали с фанатична преданост към България. Според Българо-Кипчакския договор, сключен при Менгут и през 1280 г. няколко стотин от нократските и отвъдказанските мери християни заели част от земите на корпуса на Нимруи и служили като български граничари. Менгут и се съгласил с това защото бил християнин и имал доверие само на покръстените. През 14 век повечето от казаците приели исляма. Калан суба – вид шапка. Калан теке – жертвено агне. Канак, съгласно данните на Кулгали, тази дума била използвана за обозначаване на каймак, масло и сметана. Старият израз канак бал, заменен по-късно с бал май, включвал думата канак в смисъла масло. Терминът канак бал значил жертвена храна, и се давал на децата като опазващо ги име. Това име често било съкръщавано до формата Амбал. Кара Бершут при Черноморските области. Караим, караимство, черно суеверие, вид на ортодоксален юдаизъм, възприят при персийския цар Дари от близкоисточните българи и занесен после от тях в Хазарската орда или българите, изповядващи караимство. Кул Гали пише, че от всички хазарски хакани само Айбат бил караим, и че сведенията за юдаизъм сред династията на хазарите са лъжа. След Айбат, само един представител на хазарската династия, принц Юсуф, приел караимството, но след бягството си от хазария в бащо. Кул Гали пише още, че караимите получили големи права в хазарската орда благодарение на дружбата на Айбат с караимския вожд Урус. Айбат направил Урус Търхан. Караимите от рода Урус, след присъединяването на Хазария към България, се разделили на три разклонения Урус, Урум и Караурум. Караурумите живеели в Банджа, Саксим Булгар и Агарджа и активно участвали в българската търговия по Юргановия път. Урусите търгували с Централна Азия, където живеели хазарските им роднини, а урумите с южните страни. Карбато, планина господар на снеговете, запетая. Българско име на Карпатите. Един от върховете й бил наречен Учула понякога така наричали и целите Карпати. Каргала, български град. През 1278 година бил завладян от кипчаците, но в 1312 година хан Узбек го върнал на България. В края на 13-то римско и началото на 14 век наричан и кичи българ. Край него станували и в него са живяли предците на емир Тамерлан. От екс Вити до 16 век – Българските управници позволявали на съюзните им много и да обикалят в редица райони на Задкамието и река Урал, включваща и района Каргала, защото дъщерята на вожда Юсуф Сююмбика била родена в този град. Кашан, територията между Арал и Балхаш до върховете на река Инт, също и Тяншан. Кул Гали пише, че това име е възникнало от древния израз Кукшан – небесни планини, но не по-късно от 8 век, възникнала версията за произлизането на името от израза Кашан – Лебедови планини. От тогава българите наричали Кашан също и казак Лебедов – Гаши край. Мухамедяр забелязал, че с името Кашан казак българите обозначавали язическо християнския джагатайски улус. Но в началото на 14 век този – 345 – Улус почти винаги бил упоменаван като казак. Узбеките възприели традицията и така проникналите при тях през 14-то римско 15 век, част джагатайски кипчаци, били наречени казаци. Казаците били в състава на узбекската орда около 100 години, като за това време влезли в Исляма и получили българо-узбекското прозвище Казаклар. Останалите джагатайски кипчаци запазили названието Киргизи. Керман – градска крепост. Коралта – арсенал. Коралтай – Курултай – военен съвет. Събор – преглед. Кряш – българско название на гърците. Куниг – книга, писана върху кожа. Кончак – девойка, отдадена в робство като данък, рубиня е – прислужница. Синовете и от владелеца често наричали Кончак или Кумбала. Второто име често бивало съкръщавано и приемало формата Кумбал или дори Амбал. Курейчи – музикант. Кър – степ, волен, див. Киргиз – българското име на всички кипчаци тюрки. Кашлак – зимовище, място за презимуване, село на Скотовъди, Кълмар – балада, Лео Дракон – печат. Кул Гали пише, че на хуно българския печат имало изобразен Дракон, Лео и оттам всички наши печати били наречени Лео. Мар – заливна поляна, речен разлив Муром – старинен български град. През 1091 г. батишите в Съюз с новгородците превзели Муром. Българите не успели веднага да си върнат града, защото главните мардански сили били пратени срещу киргиско китайските орди на Атлар и Кидан, пробили през Саксин към Причерноморието. Назар, син на монголския пълководец Джебе, командващ планинския отряд на корпуса на Нимруи. По-известен като Бурундай. Лагерът му бил в българския град Нуршада, който му предал за добра служба към България Гази Барач. Приел и сляма в България бил приятел Семира Тимер Хисам и дал това име на сина си Тимер. При хан Берке Тимер бил башкак на Сейниорта. След приемането на Исляма Тимер започнал да се нарича Булгари и се оженил за българска принцеса, дъщеря на Бега Мохамед от рода Елаур. Така единият му син бил наречен Елаур Гали, а другият Ахмед. Бурундай бил съюзник и приятел на хан Ногай и през 1278 година. Ногай се притекал на помощ на Халимбек през неговите владения. Родът Бурундай по договора с Гази Барач станал съвладелец и пазач на Хорас. Търговския път от Българ към Украина. Ногай, чиято орда се движила из Южна Украина и Крим, бил силно заинтересуван да функционира Хорас Юла и подкрепял собствениците му българските търговски компании и по-българения род на Бурундай. Ахмад владеел град Хурса, а Тимер и Елауртай Нуршада. По-късно Елауртай станал известен български лингвист и поет с псевдоним Мухша Гали, а Ахмат, голям български учен, съставил подробна географска карта на България и Украина. Опитът на Ахмат да укрепи хора Юла с нови български казашки крепости и гарнизони предизвикал тревога и противодействие у кипчакския хан Телебуга. Разгневеният Ногай започнал да работи срещу Телебуга и постигнал свалянето му. Към края на 14 век Хорас Юла бил погромен от Бея и Дегай, едно от прозвищата на кипчаците. След смъртта на хан Узбек така наричали само кипчаците езичници и християни, в това число и номадите от Ногайски Улус. Ногайбак в история на Казан Ахмедзян Култаса казва, че думата Ногайбак е българска и означава Ногайски привърженик, човек на страната на Ногайте. Така в България наричали казаците, които били заселени по българо-ногайската граница за опазване на държавата от кипчакски набези. Съсловието на българските казаци ногайбаци се оформило на границата 13 римско 14 век, когато ордата на хан Ногай била изтикана от Причерноморието в степите край Урал. В периода 1570-1580 година част от ногайбаците приела православието и поставила началото на руското казачество. Оймеки. Кучета. Българско прозвище на киргизите. Монголите го превели на своя език и нарекли кипчаците Ногай. Самите кипчаци приемали като оскърбление думите Оймек Ногай. Сабанджар. Началник на охраната на Сейньорта в Българ. За работата му подробно разказва Мохамед Амин в труда си някои истории за наставление към младия Улубек, посветен на възпитаника на шейха, хан Мохамед Амин. Както пише ученият, българите смятали дъжд и кипчак за леговище на християнството и за това през 1278 г. се били особено упорито против Менго Тимур под знамената на джихада. Действително, Бату, децата му Телебуга, Менго Тимур, Джани Бек и другите ханове от джучиската династия били християни и не го криели. В Маджария Бату попитал пленените маджари и алемани. Нима така, трябваше да посрещнете своя християнски господар. Само Берке и Узбек приели Исляма, като разчитали под предлог борбата с неверниците да се разправят с неудобните си съперници. В подкрепа на това са убийствата на джучидите и верните им хора при управлението на тези ханове, като другите невернически родове не само не пострадали, а давали и претенденти за трона. Не е случайно и това, че охраната на Сейньорта в Българ била поверена от узбек на мерите християни. Като видял това, Касим Буляк се обградил с казаци от мерите християни, за да привлече симпатиите на узбек. Затова този емир нашите нарекли приятел на християните. Това не попречило на Касим Буляк да ограбва християните на Туар Балик. Бегът на Туар тайно давал пари на емира и на българския башка Какмал, за да си осигури подкрепата им. Сериозна сума била обещана на двамата, ако помогнат да бъде назначен за главен господар на Балин. След назначаването си бегът на Туар, подарил за отплата данъците, събирани от цял един град. Веднага се явили на място Сабанджар, като представител на рода Акмал и Караимат Абрам, като пълномощници на Емира заедно с силен карски отряд. Те взели от града данък, в размер много по-голямото определение – Понеже знаели, че бегът на Туар ще си мълчи. Неочаквано и за двамата гражданите се оплакали на хана от извършения грабеж. Узбек се разярил, Твер бил подчинен на кипчак и България нямала права над него. Тверският управник бил лишен от правата си за балин, а Акмал бил заплашен от хански съд. Изглеждало, че крадливият башкак не можел да се отърве. Но Акмар не напразно се славял като най-хитър между роднините на Узбек. Първата работа на Башкака била да заплаши с предстоящата опасност Сабанджар, който избягал в Литва. След това Акмал дал знак на Касимовия съперник – устюгския господар Болюм Ордо за разпрата между Узбек и емира, като по този начин за Болюм се отворил удобен случай да овладее България и българския трон. Болюм Ордо веднага свикал черемшанските си казаци и обсъдил Българ вътре в града башкакът организирал нападение на градската измед срещу монетния двор на Сейньорта, което било отбито с лекота. Акмал пък съобщил на хан Узбек, че започва война, която заплашва Сейньорта. Ханът бързо пристигнал в Сейньорта в град Българ и това предотвратило големия. 347. Сблъсък. Акмал го посрещнал в окървавен халат и с вида на тежко ранен човек при защита на ханската собственост. Макар и да нямало свидетели на героизма му, кипчакският управник му повярвал и му простил. Все пак разследване провели и Акмал заявил, че няма нищо общо с това и за всичко е виновен Сабанджар, който тайно бил приел католицизма и извършил измамата по внушение на духовния си наставник, католическия мисионер Питрей, който самоволно събирал пари за строеж на християнска църква в Българ. Башкакът заявил още, че мисионерът му предложил подкуп – но той не го приел. Всичко това било лъжа. В действителност Питрий поискал разрешение от башкака да построи католическа църква в Сейньорта. Акмал казал, че ще издейства разрешение, но за земята под храма поискал огромна сума. Питряй се обърнал към италианските търговци и те дали нужните пари. Скоро след това оклеветеният мисионер бил заловен от хората на Узбек. При обиска в дома му в Сейньорта намерили парите – събрани от него за строителство на храм, което додало правдивост към лъжите на Кмал. Башкакът заявил, че това са награбените пари от Сабанджар в тверските владения. На разпита мисионерът отричал предявените му обвинения и умрял при разпитите. Касим отказал да се срещне с хана и му пратил писмо, с което отричал участието си и това на хората си в ограбването на Твер. Болюм Ордо не се отклонил от среща с Узбек, и обещал да му възмезди загубеното, ако Коханът обещае да не се меси в българската междуособица на ничия страна. Узбек обещал, бегът веднага се качил на българския престол и изплатил на кипчаците тверския дълг. Всички останали много доволни и с удоволствие отпразнували назначаването на новия Емир на негови разноски в българската част на квартала Гюлистан. Никой не търсил останалия без вест Караим. Касим буляк го заловил с намерение да го ликвидира като опасен свидетел. Но Абрам подкупил стражата и избягал заедно с нея в Устюг. Болюм Ордо го укрил, защото Абрам му дал пари да се разплати с узбек. Обещал му да привлече караимски търговци в черемшан. Устюгското разклонение на Кара Урумите от тогава се преориентирало на север и бързо придобило солидна тежест в търговията с Новгород и при Балтика. Тамазаките се занимавали с кредити продажба на обработени скъпи кожи и зърно, покупка на роби и метални изделия. Пак през 14 век част от Азимови се преселила в Артан. През 1360 г. почти целият род на Остюкските Азимови бил унищожен от мразащите гиновгородци при набег върху града. Загинали и 12 000 роби, подготвени за предаване на татарите. Останалите живи от рода се преселили в Казан, където някои от тях приели и Азимови дали на емирите доста средства за борба с новгородците, за построяване в Българно на укреплението Азак и за издръжката на казашки гарнизон. Един от предводителите на тези казаци станал родоначалник на търговците казакови. Саджин Панаир. Сам заклинание, изрязано на дърво, върху камък, желязо. Сама бар, самовар съд за приготвяне на отвара на стойка. Самра. Първата българска писменост, изобретена от шумерските българи и после възприета от тях при цар Бортас от идълските българи. Самра станала основата на тюркските руни. Микаил бащо лично изчел текстовете на Самра и избрал от тях древни думи, които мулите да използват в записките и речите си. Бакир не отманил това решение и то останало в сила, но забранил на мюсулманите да използват Самра. Сарай резиденция, двор с постройки за царя, губернатора или бега в града или градската крепост. Сармат Чирмиш, название на династията български царе, управлявали идъл от Осмо Римско, 348, век Перена е до втори век Перена е, имената на царете от сарматската династия са следните. Алабуга Булгар, Туймас, Самар Канакбал, Тухча, Буртас Бурджан, Маджиазак, Илят, Булут, Лео Барин, Торган, Кундус, Мосхаа – Магис, Аудан, Барис, Бак, Сомак, Баит, Тайга, Нарсанар, Уфа, Кара Угър, Бояр, Тиган, Ат Баламир, Търгис, Арбат, Балак Чъбък, Тимер Кур, Кобар, Аскъл, Аспар, Атлар, Кобан, Чиляр. Чиляр бил последният цар цар на Идъл. Синът му Килбур заминал с част от хората си в Кара Бършут, край морето Урус или кара и тамошните кипчаци му се подчинили и го признали за свой цар. Султан, едно от имената на град Сагдак, появило се след предаването на тоя град от България към селджукския султанат. Султан Бак, название на българските казаци, носещи охраната и конвойната служба на българо-кримската граница. Означавало гледащ към град Султан. Сенек, вила, народно название на герба Стризъбец, Балтавар. Сърман – знак на свастиката. Кул Гали пише, че с времето нашите нарекли така печата и царския знак. Затова грамотата за привилегии наричали Бисермен и Билел. Отначало името на Боляр било Боляо или Билев – търханно място, там където дават. Нашите го превърнали на Булгар и Биляр. Наред с това Булгар се наричал и Бисермен. Всички търговци с патенти били наречени Бисермени защото мюсюлманите се ползвали с особен статут. Тал Камък. Тамбул, легендарната столица на Идъл, основана от цар Джам. Българският вожд Бичура от рода Бесер го разрушил по време на гражданската война, Фидел, за което по волята на Всевишния загубил властта си заедно с имуществото си и станал скиталец и просек. В народните разкази Тамбул бил символ на прекрасния идеален град или царство. Названието Истанбул – както пише Мухамедяр, означава подобен на тамбул. Таскак, малка масичка. Тикмек, шикме, дървена ограда. Торе, правилен живот, сборник с древни български закони и обичай, по които се водели в държавата идъл от времето на Джами Джик, най-старото българско светоусещане, признаващо духовния свят на Тангра като свят на доброто, а материалния свят на Шурале като свят на злото. Трексо, реката на тюрките, тюрка, терек. Туркмени, огузки народ. Огузите били основни предци на българите, българи и туркмени се смятали за родствени племена и установявали и поддържали роднински контакти. Турма, голяма шатра с полусферичен покрив, разглобяемо полево укрепление, предградие, слобода. Разпространено е полуироничното название на казан – Гузи Турма, което употребил Сайф Сарай и това накарало Емир Азан да украси града с нови сгради и крепост. Теменанда – молитва на планина. До ислямски български храмов комплекс, състоящ се от високо пирамидално съоръжение и по-ниска трипалобна гробница на царете и героите Майюла или Болюмер. Наричана също и Аскелел е – молитва към Бога, дом на Бога. Узбеки част от бившите български саксински и придошли кипчаци и огузи, приела ислям от българите или при Узбек. Станувала край Сарай. След смъртта на Узбек, в западните и централните области на Дещ и Кипчак се засилило християнството и тази група ислямизирани кипчаци заминава за Южен Сибир, Северен Казахстан и 349 демонстративно взема името на Узбек, за да се отличава от ногайте. Узбеките воювали срещу всички ногайски и джучитски владетели. Не мюсюлмани на страната на правоверните ханове и в началото на 15 век, под натиска на Ногайте на Идегей, заминали от Поволжието в Казахстан. Узбеките с радост се присъединили към български отряд, пратен да залови Идегей. Между българите и узбеките винаги е имало тясна връзка, едните и другите се смятали за близки народи, дори са племеници. Българо-узбекските бракове, както и българо-туркменските, били добре приети и от двата народа. За средновековните узбекски и туркменски аристократи било чест да се оженят за българки. Когато през 70-те години узбекският хан Ахмат навлязал в източна Европа и поискал да нападне България, узбекските вождове не му позволили. След разгрома на Ахмат, от ногайте узбеките се завърнали в северен Казахстан. Узи красив, огус, тюркски предци на българите. Гузи българ, истински българин. Улус, област. Урус, голям, велик. Запазена в българските названия на иделските и хунските ударни отряди, западните българи, Карабулгар, българската държава от 7 римско до 10 век. Черно море, Урус Дингес, Великото море. В някои термини, Урус Атна Куно, Неделя и други. От името на честа Урус Булгар, сляла се с славяните от източна Европа, произлиза и името Русич, Русин, Руски. От името на Урус Българ идва названието на руската държава. Рус – Русия. Българските названия Кара или Урус Дингес по-късно започнали да се възприемат като Черното море. Макар в този случай Кара да означава велико и се явява синоним на Урус. Отлан – кресло, трон, маса, седло. Отланчек стол, малко столче. Уфа – жертвеник на върха на хълм или планина. Худаяр, син на Мал, ръководител на едно от теченията Торе. Кул Гали пише, че Худаяр напуснал баща си и заминал в Кашанския град Керман, където се срещнал с укрилия се там старец. Старецът бил български жрец и един от ръководителите на възстанието на кара бурджанските българи против въвеждането на християнството от цар Борис. Щом му знал, че Худаяр е потомък на Дуло, старецът му разказал за своята принадлежност към същия род – и за основните заповеди в позабравената това време система Торе. Ходаяр обединил заповедите от Торе с някои християнски идеи и обявил нова вяра – богомилство. Проповедите му намерили привърженици в Дунавска България, Византия, сред антите и чиркесите. Преследван от византийците, той избягал в Маджар, а оттам се върнал в Аккерман. Мазгут бил в тясна връзка с Худаяр и това дало повод на враговете му да пуснат слухове за приемането от него на ареста на Худаяр. На гроба на Худаяр в Кашен вдигнали мавзолей. Хум – категория на ложници на особено знатни особи и децата им. Рубините на знатните лица, които са родили техни деца, били превеждани в разреда Хум и получавали от собственика им дом и имущество за самостоятелен живот. Децата им също носили титлата Хум – която била аристократична и почетна. Чак, девойка, която принасяли в жертва, рубиня. Чак-чак, дух на семейното щастие, ястие, символизиращо стената на духовете, която съпругът на Чак-чак, Алпът Карга, съборил. Челбир, повод Юзда, Бунчук, знак на царската власт, самодържец. Черемшан, мястото с поляните или вади. 350, Чигендек, покорност, шестолъчна звезда, корабийки с квадратна, ромбовидна или звездообразна форма, изпичени за нова година. Чулман. Едно от значенията е сребрист. Шакмак, карнавал, шествие с маски. Шах Тимер, Емир Тимер, имената на Тамерлан. Предците на Тамерлан според Колтаса са китайци или калмики, служили на България, край река Урал в качеството си на Нагайбаки, и в продължение на 40 години непрекъснато отразявали разбойните нападения на кипчакските отряди в българските земи. На основа на родовата традиция за борба с татарите според Колтаса се изградила омразата на емир Тимер към Дещ и Кипчак. След смъртта на хан Беркев степта се засилило зловредното влияние на родовете на кипчаците, които на времето пострадали от дългата ръка на предсите на шах Тимер. Като разбрал, че тези неверници заплашват България с война защото родът на Тимер се намирал на българска земя, дядото на шаха Уламбек проявил благородство и сам навлязал в земите на чегатайските турбейове. Самият емир на България със сълзи на очи изпроводил отряда на най-добрия си на Гайбак до Каргалинската преправа при река Орал, където ги очаквал чегатайският посланик с посолски конвой. В памет на българското си владение на река Бирля Улан дал на рода си името Бърлас, а българите нарекли реката с неговото име Улан. Улановият брат Тобай също бил принуден да напусне българската служба, но го приютил приятелят на българите Хан Чапкън. Един от потомците на Тобай, Тагил, бил везир при приятеля на България Хан Бердибек, който искал да избави ордата от заразата на неверието. Татарите християни отново набрали сили и убили и двамата. последствие тагиловите потомци били български наместници на себе. Нашият историк Тахтагул също е от рода Тобаеви. Шут – старо българско название на древните келти в източна Европа. По-късно преминава като име на някои угрофински племена, асимилирали келтите. Ергибей – гадател, познавач на обичаите и законите. Ерек – гадание – истина показана в хода на гаданието. Мъдрост – закон. Юлък – географска карта. Юрган -юла сухопътен търговски път от България до Испания. Преминавал през Краков, Карабалта, Юрган, Бавар, Албак и Албан. Яга – свещено дърво. Символ на свещеното дърво. Стълб, на чийто връх поставили изображение на петел или кокошка, а в подножието му връзвали жертвения овен. Такива стълбове издигали за Нардоган, Чумар Боткаса, Джиен. Ягашлък, Панаир през Джиен на мястото на който се издигал стълбът яга. Ялнак рубиня храненица. След края на срока на рубуване се зачислявала към близките роднини на Стопанина и получавала дом и имущество за самостоятелен живот. 351. Най-важните символи и гербове на родовете, градовете и губерниите в България. Българите имали свои символи, тамги или билге, родови, градски и провинциални, но днес малко хора знаят това, мисля, че няма да е излишно да покажем на читателя някои тамги, за които споменава летописът на Бахшиман Джакфар Тарих. Тамга на рода Дулу, една от най-древните летописни книги в този свод, Хон Китап. Книга за хуните от Кулгали съобщава, че всички тамги така или иначе са свързани с героите от българските митове. Алпите. Тамгата на българския царски род Дулу бил знакът Тризъбец с права основа отдолу. Този знак – Първоначално изобразявал женския дух Торан като богиня на любовта. Както казват преданията, в много далечни времена Торан опитала да създаде за българските предци в волго уралието легендарната държава Торан и станала нейна владетелка. За нейни потомци се считали и царете от рода Дуло. Очевидно, по тая причина тамгата на Торан станала Тамга и на рода Дулу. По-късно, в знака на Торан започнали да виждат изображение на Балта и Бер. Така нарекли тамгата Балтабер, Топоро лъкова. Понеже вождовете и царете били избирани изключително от рода Дуло, той името Балтавар се пренесло и върху значението вожд управник. Защо на тамгата Дуло виждали точно брадва и лък? През епохата на сформиране на държавността, тези предмети получили у българите значението на символи на царската власт. В българската хералдика знакът Балта означавал също така стрела и криле. Така някои виждали в знака Балтавар изображение на лък и стрела, дори и сокол. Знакът Балтавар увенчавал върховете на българските знамена и бил изобразяван на българските монети. Към 15 век той придобил по-красива лирообразна форма. Тъй като Киевска Рус била някога част от българската държава и управляващата я династия Рюриковичи също била разклонение на българския род Дулу, Тамгата Балтавар станала герб на древноруската държава и Украина с народното название Тризъбец. Под влиянието на киевските старини болшевишките художници развили тоя знак в изображението на сърп и Чук. Един от градовете в Украина също носил името Балтавар, по-късно то било съкратено до Полтава. Гербът на Идъл Често задаван въпрос е, а какъв е бил гербът на българската държава? Както знаем, Държавата на българите след легендарния Турански период съществувала от начало в 15-то хилядолетие, перена е до 7 век от новата ера под името Идел, а от 7 римско до 16 век под името България. Джак Тарих ни казва, че герб на Идел е бил знакът вълча глава, наричали го българ Бури Баши Баринджар. Той се явявал изображение на главата на вълк, държащ в уста стрела. Естествено това бил могъщият Алп Мак или Бури, вълк, наричан също и Барин. Алп Бури е смятан за покровител на българския народ. Както пише Колгали, изображението на вълчата глава Българ, Бури Баш не случайно украсявало знамената на българските предци. На това изображение били наречени българското знаме и самият български народ. Бури Баш бил и първи герб на българската държава. У българите стрелата се явявала символ на война и също не случайно се изобразявала. 352 Върху Герба им. Алт Бури бил дух на воинската слава и победата. Това означава и името му Барин. В чест на знаменития древно български цар Буртас, управлявал идъл в 7 век пере на езнакът булгар Барин, Бури баш получил и името Тамгана Буртас. Още по-късно българските царе започнали да се смятат за потомци на Александър Македонски и знакът Балтавар получил и пето име Тамгата на Искандер. Понеже в знака Бури Баш някои започнали да виждат натегнат лък и стрела, Кулгали пише, че сред народа станала популярна и една легенда за происхода на Буртасовия герб. Според нея идъл била нападната от врагове, които поискали капитулация на страната. Българският цар пратил на противника стрела символ на войната за независимост. От тогава гласи легендата, герб на държавата станало изображението на лък и стрела. Както и да погледнем, Бури баш станал символът на независимостта и свободолюбието на българския народ. Гербовете на древните български столици В по-нови времена герб на България обикновено бил гербът на столичния град, отбелязват летописците. Древни столици на България са били градовете през 7 век. Фанагория Българ, Иске Българ. От 7 римско до 9 век столица бил Киев. От 9 римско до 12 римско и от 13 римско до 14 век Боляр, а през 13 век столица бил нурсувар Казан бил столица на българската държава сравнително неотдавна. От 14 римско до 16 век. И по тази причина не го включваме в списъка с древни столици герб на Фанагория било изображението на легендарната столица на първия иделски цар Джамиджик, която се наричала Джамаил или градът на Джам. Тази тамга означавала процъфтяващ град или страна. Българската Фанагория била варварски унищожена през 966 год войските на киевския княз Светослав, а голяма част от населението й заминало в нова банджа край Жигули. Гербът на българския Киев бил знакът на дракона или змея, Свит на пръстен. Отглас от това са украинските легенди за змей Горинич и за гибелта на един киевски княз от змийско ухапване. Герб на град, Българ винаги е бил крилатият барс, който е лесно разпознаваем в тази тамга. Този барс бил също изображение и на алп бури, който можел да се превръща и в барс. Затова често го наричали и Барис. Обяснение ни дава Кулгали. По негови сведения, част от българите преди много хилядолетия заминала от Идъл към Близкия изток и там основала държавата Самар. На юг българите се запознали с барсовете, леопардите, тигрите и лъвовете и отначало ги наричали големи вълци Улук Мак. Представителите на семейство котки били най-силните зверове на юг. За да съвместят образа на митологичния герой от севера бури с котешката действителност на юг, самарските българи придали на бури способността да се превръща и в Барис Барс. Част от южните българи през периода 7 римско. Втори век ПРН е се върнала обратно в Идъл и предала нови обичай на северните българи. Очевидно българ е основан от потомците на южните българи, шумерските. Така и дух бури е изобразен в вид на барс. Отличителни белези на българската хералдика са рогът и крилете на духовете алпи така е изобразен на българската тъмга и бури барс. Имаме и негови изображения срок. Обграждащите го нарастъци със схематично изображение на шестоъгълния знак на Бога. 353 Тангра и означават, че град Българ е защитен от Бога свещен религиозен център. Герб на Боляр от бил един от шестолъчните знаци на Тангра. Пръстен с изображение на този символ носел духът на пастирството и изобилието, самар в знак на подчинението си пред Всевишния, така тази тъмга била наречена на Барач. По-късно Боляр приема иделския герб, бури, баш под името, знакът на Искандер. Герб на Нур Сувар била Суварската тъмга, която била един от вариантите за изобразяване на господарката Туран. Този знак българите наричали още Хум, Кана – Очевидно заради приликата му с този съд. Кулгали дава информация, че този знак бил донесен Фидел от южните българи от земите на Ирак, както и че старото име на града било Нур, и чак след даряването му с суварската тамга получил името Нурсувар. Гербовете на българските провинции в България през периода 9 римско, 13 век се наброявали 12 губерни, а в 15 римско, 16 век те станали 8. И всяка от тях имала свой герб, почти винаги съвпадащ с герба на столичния град в нея. Летописът на Гази Барач е запазил за нас изображенията на гербовете на българските провинции от 9 римско до 13 век. Тамгата на губерния бисо, наречена по-късно Нократ на едноимения си център, приличала много на знака на Дулов в значението му на лък и стрела и наричана Балуанска. Този герб подарил на града Нократ и провинция. Бейсо самият български цар Хабдулла Челбир в 1183 г. за спомен от точния изстрел на губернатора на тая област Мерчура, който спасил Боляр. Както знаем, през 1183 г. голяма руска войска тръгнала да штурмува тогавашната българска столица Боляр, но Мерчура от крепостната стена в града поразил с стрела ръководителя на настъплението княз Изяслав Глебович и неприятелите отстъпили. Мерчура приел и сляма в българския мечет Бесермен и наредил да изрисуват балуанската тъмга на стената на този мечет. До тогава герб на Бисо била старата тъмга на Боляр, която народът познавал като изображение на Алпа на изобилието Самар. На българите в суровия север наистина им липсвали топлината и ситоста на юга. Интересно е, че московските власти след завладяването на западната част от губерния Нократ в 1489 г. запазили за град Нократ стария му български герб с и стрела. Герб на българския ил била на град Българ. Герб на байтюбински ил била на Боляр. Знак на провинция Мардан Белак и центърът и Нова Банджа в Жигули станал гербът на Фанагория, защото градът бил създаден с дейното участие на преселилите се там жители на Банджа. Герб на Саксин или бил знакът на главния и град Саксин-Българ, на който имало изображение на гарван като четирилистен цвят в кръг. Това не било обикновена птица, а алпът на светлината Мардокан-Карга. Кул Гали дава историята за отигския происход на този знак. А отигите били една от групите на източните българи, наричани Ихуни. Алп-Карга бил смятан за застъпник на обикновените хора, за това, неговото изображение стояло по знамената на българските земеделци и за неячии, които възстанали срещу феодалния гнет. Герб на губерния тамта била тамгата на Чекчак. Башкортите наричали този знак и тамгата на Беркут. Чекчак е дух на зазоряването, домашното огнище и семейното щастие. Била изобразявана като двуглава птица. Според легендите, това бил и гербът на държавата Торан, чийто център бил на башкортска земя. Кул Гали Дава. 354, по разгърнато обяснение за знака на чекчак, на двете змии стои дървото на живота. Самите казахи наричали тази българска мгас името Брана и тя оставала в неизменна форма като герб на старшия жус на казахите до 20 век. На герба на Уралската област бил изобразен Алпът на мъдростта и зимата тайгас или Киштърхан като бяла сова. Зимно време тайгас бил показван като бяла камила, а през лятото се преобразявал на бяла сова и отлитал на север. Под името Ябалак Тайгас бил смятан за покровител на Урал и Сибир. Затова старата сибирска столица на река Иртиш в провинция Ура носела името Ябалак. След разделянето на Ура на две провинции – Ура и Байгул град Ябалак се оказал на територията на частта Байгул, загубил значението си като център и залинял, но Урал – или запазила старата тамга на Алпата и Гасия Балак. Знак на областта Байгул с център град Пелим било изображението на прамайката на българския род – богинята Байгул като риба. Това не било случайно. Самата богиня влизала като огромна риба от океана в река Об и тази сибирска река била наричана от българите и с името Байгул. Богинята обичала да се превръща в змия или земноводни и в руските приказки влязла като принцесата жаба. Герб на провинция Мартюба както и на град Казан, бил знакът Ага Барач, което означавало крилат Дракон. В Драконов облик се явявали двама Алпи, братята близнаци Карга и Самар, както понякога правила и Байгул. Съгласно легендите, казанският Ага Барач имал три глави – Змийска, Птича като на Алп, Карга и Бича. Излиза, че в своя барач казанците са съвместили чертите на три духа, силно почитани от българите. Художниците били свободни да рисуват казанската тамга като змиеглав, птицеглав или бикоглав дракон. Любопитно е, че редица български родове имали знаци, в чиято основа са чертите на знака Ага Барач. Явно представителите на тези родове са били водещи в Мартюба и са основали казан. Затова и родовият им герб станал тамгата на областта и града. Гербът на Кашанска област и на центъра и град Кашан съдържа най-рядко срещаното изображение на господарката на растенията Ашна. Древните българи често показвали Ашна като прекрасната сърна Кашан, на чиято глава растеца в тящото дърво на живота Туба. Митът за богиня Кашан е стигнал до Германия и е отразен в приказките за барон Мюнхълзен. На българските празници девойките в ролята на Ашна са окичвали с венец от цветя, символ на дървото туба. Кул Гали пише, че основата на кашанските жители са дали хората 355, напуснали хорезъмското предградие на Българ, които много почитали Ашна и е възможно по тая причина нейният знак да е станал герб на града. В 1236 г. част от кашаните от страх пред татарско нападение избягала в Казан, където основала прочутия казански мечет Бъджамия за спомен от едноимения Кашански мечет. Символите в българската митология. Между най-известните български символи е шестолъчната звезда, която показва покорство пред Бога и е наречена знак на Тангра. Триъгълникът с върха нагоре означава Божията воля, също и върха на свещената планина. Обърнатият надолу триъгълник символизира сътворение от Всевишния и покорен на волята на твореца свят. Този знак българите изсичали по монетите си, изобразявали го по минаретата и оградите на мечетите върху надгробните камъни на царските предмети. Ритуалното ястие, триъгълник, също било символ на този знак. Друг прочут български символ е свастиката, наричана Субаши Сарман. Второто название се обяснява с това, че древните българи виждали в нея съединени четири плуга сармани. Свастиката отначало била символ на плодородната потенция и опазващ знак на Алп Самар. А после той подарил пръстен с такова изображение на богинята Чекчак, дух на семейното щастие. Така свастиката станала символ на земното семейно и човешко щастие и задължително била везена от българките по сватбените кърпи. В град Боляр имало квартален мечет субаш, с украсен от преплетени свастики вход в град Българ също са намирани украсени с свастика пръстени. Към обичаните български символи се отнасяла и хвойновата тамга. Богинята Арча Артиш била символ на чистота и девственост и пазала от всякакви беди. Казвали, че с приближаване на злото хвойновото клонче че пламва с очистващ огън. Кул Гали преразказва следния мит. Веднъж Арча научила, че любимият и алп на дъжда грамотевиците Кубар безпричинно я ревнува от алп Бури и решил да го убие с удар на мълния. Тя потърсила Алпа Одан и го помолила за прекрасната му наметка от барсова кожа. Това е много скъп за мен подарък от Бури, възкликна Лаодан. Когато поразих Аждаха, убиеца на сина на Бури Кичи Барис, Бури ми подари неговия плащ и каза, че прави това, защото ме признава за свой син. Как да дам други му такъв подарък? Аз моля за този плащ точно за да спася бури от грозящата го опасност, отговорила Арча. На Одан се наложило да уважи молбата на богинята. Той обаче веднага отишъл при Бури и му разказал случката. Бури предусетил лошото и хукнали Саудан Одан при Арче. Междувременно Кобар, точно както предчувствала Арче, видял барсовия плащ сред клоните на Арче, решил, че това е Бури и го ударил с мълния. Арче веднага избухнала в пламъци. Кубър видял грешката си и се разкаял, но вече било късно. Преди да изгори съвсем, Арче разказала на дошлия бури случката. Вълкът се хвърлил в огъня и се опитал да изгаси богинята. Нейният огън за щастие не му причинил вреди. От тогава обаче погледът на бури станал огнено очистителен и можел да изпепелява и да вкаменява злите духове и грешниците. Хората вярвали, че Бури е преместил Арче в друга хвойна, която никой не можел вече да открие. Така всяка хвойна станала опазващо и очистващо дърво за българите. Вариантът на цвете с 6 листенца на знака на тангра е тамгата с 8 листенца, тя станала герб на Софийското дървишко братство Елхум. Според народните предания тангра владее 8 части в създадения от него свят. Те са показани като 8-те. 356 венчелищчета на цвете. След време се появили и други варианти на цветето на тангра, но винаги счетен брой листенца. Кул гали за събитията през 1183 година. Кул Гали отбелязва. Имало основателни слухове, че самият цар се разпоредил да бъдат изведени от обкръжението му всички руски князе. След техните обещания да го признаят за свой господар, да му оказват всякакви услуги и да платят за себе си огромен откуп. Че това е станало така потвърждава фактът, че Челбиро сипал с блага участниците в тази тайна задача. Канът се водел от старата мъдрост на хунските царе. Пощадението от теб, предводител на враговете ти, е по-вероятно да стане твой верен васал и съюзник от страх и благодарност, отколкото новият безстрашен и с нищо незадължен към теб приятел. Българският летописец за Шах Гали По време на Артанската война Шах Гали проявил героизъм и половина половината Артан. След това започнали преговорите и българските войски били изведени в Москва. Оттам той тръгнал към своя хан Керман за почивка. Сююмбика го помолила да провери в какво състояние е мечетът Гюли с гробницата на Сафа Герай и ако е необходимо, тя да бъде поправена. Ханът пратил в казан майстора Мир Гали Култари, син на Мир Ахмет и внук на Мосха. Мула Мосха биш Балтински е негов потомък. Мир Гали стигнал до казан, но не го пуснали в крепостта. Тогава в града се намирал синът на Кула Шраф, Сейд Хусейн, който водел преговори с боярите да му върнат Сейдовия двор. Така му обещал Иван Грозни за даденото разрешение казанските казаци и уланите да участват в артанската война с неверниците. Войводите му разрешили да поправи някои съоръжения в Сейдовия двор. След пристигането на Мир Гали, Сейдът незабавно го назначил за ръководещ работата. След като стигнал си и до двор, Миргали забелязал, че мечетът Гюли е разрушен от русите. Войводите разглобили и минаретата на мечета Габдел Мумин. Няма луги. Ашла Тюмен и Улук Манара. Тюмен било построено при Ашла Арбат и го нарекли на него. Когато русите нахлули в казан, няколко бахадири останали на това минаре да прикриват отстъплението на Мухамед, бахадир и в знак на решителност се приковали с вериги към кулата. Неверниците успели да я доближат, чак след като и последният от тях бил ранен и не можел да стреля. Когато чул стъпките на приближаващите врагове по стълбите в Минарето, той взривил себе си и върха му. Второто Минаре, Улук Манара, построил още Шемгун им в годината на основаването на Казан. Основата на това Минаре с големи красиви врати била от камък, а върхът, от дърво. Понеже било по-високо от останалите кули, то го нарекли и шахри кала. За мечета Гюли се подготвило още едно минаре, но вдигнали само долната му част. Нея също срутили. На мястото на минарето, Ашлатюмен, миргали изидал нова кула, подобна на предишната улукманара, а Редом с нея направил нова гробница за Сафа Герай. Когато в 1565 г. Сейтемирът Хусейн заболял тежко. Войводите забранили строежите в Сейдовия двор и решили да взривят току-що построената от мир гали кула. За целта в нея пробили отвор. Майсторът обаче предупредил, че кулата е усилена с железни обрачи и ще падне с цялата си дължина върху намиращата се до нея църква. Това оплашило. 357 боярите и те оставили кулата, като направили купол върху нея, за да прилича на църковна камбанария. Мир Гали бил заловен и изтезаван, но все пак го пуснали. Казват, че майсторът бил спасен благодарение на намесата на Шах Гали. След смърта на този добър хан много негови дружиници се оказали в бистя, защото Алаша се боял от тяхното влияние в хан Керман. Писмото на Кула Шраф до турския султан Сулейман Кануни. В това писмо от Кула Шраф турският султан е наречен Велики Повелителю, мой брате. Печатът на Сейт Емира представлява два вписани един в друг квадрата. Във вътрешния квадрат пише Сейт Емир правосъдник Кулашраф и Бнюсуф, а във външния няма друг бог освен бог, а Мохамед е Божий пратеник. Справедливият царува, потисни като мира. В писмото има и такива думи. Научихме, че до вас са дошли сведения за някои неуредици в казанския вилает на нашата държава. Те се случиха по вина на шепа изменници, които използваха временното ни изтощение. По настоящем, слава на Всевишния, зломишлениците са наказани заслужено, а благодарение на нашите усилия положението във вилета се подобрява. Така нуждата от тези мерки, за които вие от тревога за нас любезно предписахте, отпада. Освен това, иналите на тая губерния имат правото да избират губернатор и моментът не е подходящ да нарушаваме това старо правило. Дивите кипчаци на чело са стария крадец и Смаил отново притесняват нашия наместник в Астархан и ние бихме се зарадвали, ако заповядате на азакците да помогнат на нашия хан. От своя страна ние бихме пратили там свои хора и би било чудесно, ако те се срещнат в Бехташ. По край това ние бихме привлекли и верния ни вожди Юсуф, макар в момента той да е затруднен. След приключването на работата, азакците биха могли да си починат в Газан, който е известен с гостоприемството на жителите си. Гостуването на вашите хора в града би укрепило още повече дружбата между нашите поданици. Благодарение на помощта на Твореца, ние пазим непрекъснато града и го защитаваме от неверниците, изключително заради безопасността на вашите владения в Азак и Крим. Бихме могли да живеем съвършено свободно в други по-добре укрепени и недостъпни за враговете ни места. Имаме много градове. Дружбата и братството между нас обаче са ни по-скъпи. Датата е указана по мюсюлманското летоброене. 358 Бахшииман, Джаквартарих. Български летописи, том 3, редакционна колегия, с А. Муртазин Ф. Г. Х. Нуродинов, Р. Х. Тимерханов Р. Ш. Шерипов. В третия том от първото издание на българското летописно сведение на Бахши Иман Джакфар Тарих са включени някои забележки на Бахши Иман, големи части от книгите Хон от Кул Гали, живото описание на Гази Барач от Гази Баба и записаната в свода летопис на Ахмедзян Култаса, конспекти и статии на Фархат Нороддинов, които съдържат фрагменти и данни от текста на Нигматулин запазен като изложение на руски, език от жителя на Къзъл Яр и Мъка Нигматулин. Структура на текста на Нигматулин 1. Писмото на Кула Шраф до турския султан Сулейман, Канони 2. Уводна статия и бележки на Бахши Иман – 3. Книгата на Кул Гали Хон Китап 4. Книгата на Муса и Мхалил. Сведения за градовете, страноприемниците и пътищата на българската държава. Полезни за пътуващите по тях около 1460 г. с допълнение от Ибрахим Бъхши. 5. Летопис на Гази Барач, Барач Тарих. 6. Записки на Гази Баба, животоописание на Гази Барач. 7. Книга на шейх Мухамед Амин, Праведният път или благочестивите деяния на българските шейхове. 8. Летопис на Мухамедяр Буйурган, Казан Тарих или Буюрган Китаб. 9. Летопис на Тахтагул, Шахри Газан Дастан. 10. Летопис на Ишмухамед, Шейх Гали Китаб, 11. Летопис на Тук Мухамед, 12. Летопис на Ахмедзян Култаси, 13. Забележки и допълнение на собствениците на ръкописа, Карашеви с използвани данни от летописа на Сейф-1 и други източници. Съдържание Структурата на текста на Нигматулин Заключение за степента на достоверност на летописното сведение на Бахши Иман Хроники на Сейд Джекфар, за времето на основаване на град Казан 359 според данните от руските източници. Кулгали. Книга за хуните. 1. Общи сведения за тубляк. 2. Пътищата в Тобляк. 1. Хинкерман. 2. Джалда. 3. Тамян и Дурцу. 4. Конджак. 5. Маджар Суба. Откази от текста на Джакфар. Тарих конспект на някои уточнения на българо-кипчакските отношения в книгата на Кул Гали Хонкитап. Легенда за происхода на названието Кипчак. Конспект на съобщенията на Бахши Иман за българските везири. Бахши Иман за Акай. Бахши Иман за Ногайте. Бахши Иман за закона на Ябък Мухамед. Бахши Иман за Сейд Шах Хусейн и за книгата на Буйурган. Сведения за българските царе от всички династии. Едно. Списък на българските царе от всички династии. 2. Родословните дървета на българските царе. 3. Гази Баба за генеалогията на Дунавско-българските царе. Рейхан Булгари. Цветята на Кипчакското поле. Гази Баба за някои български хералдични знаци. Календарите Торе и този на Камбояните. Някои записки за Торе, запазени в текста на Нигматулин. 1. Религиозна митология. Две. Обредност 3. Основните закони Торе, записани по волята на Кансуби Гиурус Югур Айдар от Тебира Шамс в град, башто. Гази баба за писмеността на Дунавските българи. Гази баба за Батир Джилан. Гази баба за храмовете. Украинската троя. Кога и как попадна в казан чешката монета от X век. Непознатият мухамедяр. Най-старата история на Тризабеца. Конспект на някои съобщения в Джакфар Тарих. Години на управление на царете от Волшка България. Миниатюри от Джакфар Тарих. Заключение за степента на достоверност на информацията в летописното сведение. 360. Джакфар Тарих за времето на основаване на град Казан в светлината на данните от руските източници. Казан е единственият по-голям град в света, чиято дата на основаване не е твърдо уточнена. Почти всеки от десетината автори писали за него. Дава коренно различни данни по този въпрос. Възникналата в последно време необходимост да бъде намерена датата на създаване на града и изясняване на историята му, свързана с стремежа да бъде утвърден и суверенитетът на републиката, изостри интереса към средновековните български летописи. Естествено и към сведението на Бахши Иман от 1680 г. Джакфар Тарих. Това е разбираемо. Въпросното сведение е единственият паметник, който разказва достатъчно подробно за възникването и средновековната история на град Казан. Съдбата на ръкописа е драматична и в общи линии следната. Отначало той невероятно е пазен в канцеларията на вожда на национално-освободителното въстание на българите Сеида Джакфар, а след разгрома на въстаниците би могъл да бъде укрит на тайно място от някой от сподвижниците на Джакфар или да попадне в ръцете на участниците в наказателните сформирования от служебни татари. Сред най-ранните собственици на сведението в самото него се упоменават семейство Култаса или Култара. На границата на 18 римско 19 век, според дописаното в сведението собственици на ръкописа стават селското семейство Карашеви, живеещо в Казан. За християните, както пише Каюм на Сарал Българи, старите български книги са били свещени точно както и за мюсулманите. Той разказва, че един християнин имал три съндъка стари български книги. В средата на 19 век сведението видимо попада в казанската община на волшките българи Вайсовци. Заключавам за това от следните данни. Първо по това време само българите Вайсовци събирали активно стари книги и създали в Казан своя библиотека. На свой ред тя била опустошена от руските власти в 1884 година. Второ, преразказ на отказ от ръкописа, известията на собственика му Ахмедзян Култаса за дружинниците на царя Алтанбек Алан, бил публикуван в статията «Потомци на българи» като легенда на българите вайсовци. В тази статия се говори за много изгорени вайсовски документи при пожара в село Кудаш през 1887 година. Явно вайсовците са успели да спасят и двата пъти сборника Джакфар Трето прадядо ми по майчина линия, Байрам Галин Игматуллин, също е бил вайсуец, пратен в края на 19 век от руските власти в Сибир и оказал се в крайна сметка в град Казаляр. Възможно е някой от другарите му или той самият да е изнесъл ръкописа от Казанска губерния в Петропавловск. Син на Байрам Гали е Мохамед Карим и мой дядо, а негов син е Ибрахим, моя двойчо. Пътят на сведението през 19 век изглежда последния начин. Домът на Карашеви, Вайсовската библиотека в Казан, домът на някой от Вайсовците, който е скрил спасения ръкопис и е тръгнал с него до Петро Павловск. Виждаме как сборникът се е намирал в християнски ръце, преди да попадне у Вайсовци, които живеели доста изолирано от русите и татарите, и това обяснява защо не е станал научно достояние в началото на 20 век. През 1930 г. В СССР се разгръща масово унищожение на писаната с арабски букви и литература и моят войчо Ибрахим Нигматулин преписал текста на Джакфар Тарих на руски език, несъмнено с цел да го спаси. За тези 361 години дагестанският поет Расул Гамзатов пише следното. Бяха години, когато арабският език се оказа буржуазна от живелица. Пострадаха хора, четящи и пишещи на арабски, както и книги. Изгубиха се цели библиотеки, събирани с големи трудности. През 1939 г. работниците от НКВД на град Петро Павловск по сигнал, че у семейство Нигматолини се пазят стари ръкописи, извикали Войчо да си поговорят. Според семейните разкази ръкописът към 1930 г. не бил в семейството и след вземането на показания и Нигматулин бил пуснат. Това показва, че чекистите или са намерили непозволения ръкопис, или са повярвали в унищожаването му. През 1941 г. и Нигматулин изчезнал безследно по време на Великата Отечествена война. Преписът на текста, направен от И. Нигматулин, тайно от всички се пазал заедно с други негови вещи от майка му, моята баба Латифа, до 1966 г. Когато за първи път тя ми показа войчови архив. Имаше свързани ученически тетрадки с текстовете на Джек Фартерих, поемата на Микайл Шамси Башту Шанка за Дастан и преданието Барач Дастан на руски език. В 1976 г. баба Латифа почина и според нейното завещание аз се оказах притежател на този архив. В края на 70-те години, като аспирант на Яли Кван на СССР, аз използвах данните от Джек Фартерих в дисертацията си и освен това направих няколко съобщения за този паметник на събранията на аспирантите и колектива на института. Научното ръководство ми забрани да използвам тези данни и в началото на 80-те написах писмо до Анна СССР с молба да ми се даде възможност да публикувам Джаквар Тарих. Скоро след това, през 1982 година, неизвестни лица ограбиха вилата на баща ми Габдул Хамид Нородинов в селището Обсерватория като откраднаха само тетрадките най, нигматолин с текста на летописа. Много хора знаеха, че живея и работя на вилата. Остана ми само тази част от Джак запетая, която успях да препише и няколко мои статии, в които се позовавах на някои извадки от свода. По-голямата част от оцелялото успях да подготвя между 1990-1993 г. за издание, което излезе в два тома през 1994 г. в град Оренбург. По-рано през 1989-1990 г. предоставих текста на сборника и свързаните с него паметници на разположение на учените и други културни дейци. През 1991 г. в Турция и Украина беше публикуван текстът на поемата на Микайл Шамси, башту Шанка, за да в 1992 г. в Оренбург излезе и текстът на преданието Бараждастан. Редица турски, украински и казански учени тогава въведоха данните от Джакфартарих в научна употреба. Между казанските учени първи бяха докторът по архитектура на Х. Халитов и много статии, професорът от Казанската държавна архитектурно-строителна академия ИНА Агишева доцентът от Катедрата по отечествена история в Казанския държавен педагогически университет ОЛА Малишев и така нататък. Както виждаме, текстът на свода Джакфар Тарих никога не е бил тайна за учените от времето, когато го донесох от Петропавловск в Казан. Намериха се и лица, съмняващи се в неговата достоверност. Ето списък на скептиците Б, Ф, Султанбеков М и Ахмедзянов, Х, Ю, Минегулов Н. Г. Юзеев М. А. Османов А. Г. Мухамадеев Д. И. Исхаков Р. Г. Фахродинов. 362, като български източник Джак Фартерих и изучаването му естествено изискват специална подготовка в областта на българистиката, а скептиците до един са ординоведи. Разликата между българистика и ординоведение не е по-малка от тази между българския и монголски езици. Без да са специалисти, скептиците без какъвто и да било анализ на данните на Джакфар Тарих го охулиха и обявиха за фалшификат. Такова безцеремонно отношение към исторически източник срещна рязко осъждане от страна на видни учени. Така, например, академик Ира Тагиров отбелязва. Един от спорните проблеми се явява въпросът за произхода на тюркските народи. Тук има много загадки. В последно време излязоха немалко материали по пътя към разгадаването му. Имам предвид в нашия случай това, което познаваме като творение на Шамси бащо. Джакфар Тарих. В науката ни има тенденция за еднозначно отричане на тези произведения от гледна точка на тяхната достоверност и обективност. Струва ми се, че не трябва да отхвърляме всичко от самото начало. Такива прекрасни творения не могат да възникнат от нищото и още повече като съвременни фалшификати. Ако те са фалшиви, то кои са гениалните им творци? Никой не може да ги посочи. Ще добавим, че самото търсене на някакви непогрешими исторически източници е абсурдно, такива в природата не съществуват. Всеки източник, всеки летопис е в някаква степен субективен. И даден исторически факт бива установен на основата на сравняването на различни и независими източници. Това обаче не пречи историците да използват такива извори. Ще припомним, че още през 19 век руските учени-скептици обявиха за недостоверни руската правда и повести временни халет, но те си остават основните източници за руската история. Знаем колко пъти учените-скептици. Обявяваха за фалшификат слово о Полко и Гореве. И какво от това? Произведението си остана фундаментално за руската литература. Ето и какво пишат казанските учени, които вече изследваха характера и степента на достоверност на Джек Фартерих. На Х. Халитов, пристъпвайки към анализирането на сведенията в летописа, споделя. Нула. Един от най-загадъчните и интригуващи източници до днес се явява непубликуваният ръчен препис на българските летописи. Историята на Джакфар, чийто препис е лична собственост на историка Ф. Г. Нородинов се подготвя от него за публикация. Там има достатъчно наброй сведения за мечетите и другите постройки в българските градове които притежателят на ръкописа любезно ми предостави за използване в работата ми. Тези сведения се нуждаят от най-сериозно проучване и анализ, като до потвърждаването им от археологически и други материали могат да бъдат смятани за легенди. Публикуването на подобни легендарни сведения от изследователите на миналото е правено неведнъж. Можем да назовем работите на П. Е. Зарински на Ф. Катанов Ш. Марджани, К. Насари и други в по-късните си работи на Х. Халитов пише неведнъж, че последните открития на архитектите и археолозите потвърждават данните от Джак Фартарих. Като пример даваме извода на специалистите за построяването на съборния мечет на град Българ в периода 1230-1260 година, за което Халитов пише 0 няма разминаване в приведената датировка и сведенията налични в Джекфар Тарих. Докато разказва за изследванията на същия съборен мечет, той подчертава. Според изследванията на С. Айдаров, края на 13 век, зданието е основно престроено. Историята на Джекфар потвърждава. При емира Мухамед Алам на мечета са придадени съвременни форми и той получил името Исмаил Данджамия и така нататък. 363 и точка на Агишева, която не от една година използва данните от Джакфар Тарих при реконструирането на облика на средновековен казан, дава следното заключение. Летописният свод Джакфар Тарих дава ярка и цветна картина на възникването и развитието на нашия град, на бита и културата на гражданите. Много моменти от историята на казан Особеностите на пространственото му планиране и архитектура се потвърждават от известните ни летописни, иконографски и архивни материали, от данните в историко-археоложките, градостроителните и архитектурни изследвания, от геоморфологията на града и околностите му. Самият летопис е достатъчно сложно съчинение. Бахши Иман. И това се вижда дори при бегал поглед върху текста. Е обединил в един летопис различни по стил, Научно ниво и степен на достоверност български сведения от 9 Римско 17 век. В това, че е имало такива, не се съмняваме. Най-изтъкнатият руски публицист от 16 век, Поп Иван Глазати, който е работил през 1564-1565 г. с български източници при написване на Казанската история, пише следното. За основаването на Казанското царство. По кое време? Или как е възникнало то, не намерих нищо в руските летописи, но малко видях в казанските. Това негово известие изцяло отхвърля предположенията на някои историци за унищожаването на всички български документи по време на штурма на Казан от войските на Иван IV Римско в 1552 г. Данните от източника Джакварта Рих свидетелстват, че в 1003-1004 г. на територията на Казан е съществувало селището Бишбалта. Те оказват, че истински град Казан става през 1103 година, когато от българския принц Шамгун Шамсейн на мястото на съвременния център на столицата на републиката са основани три укрепления, които са обединени в един град Учел. В 1220 година, според Джакфар Тарих, град Учел получил името на българския пълководец Газан, което по-късно в народния говор произнасяли като Казан, през 1361 година. Казан се преименува отново в Българ Алджедит, а през 1431 г. се връща името му Казан. Освен това в Джакфар, Тарих има и подробно описание на Казан. Много от съобщенията за основаването и ранната история на града се потвърждават от руските източници и най-вече от летописите. Ще покажем само някои от тях. Едно. Джакфар Тарих указва за основаването на Казан от Емира Шамгун Сейн. Иван Глазати пише – че основател на град Казан е царят Саим Български. 2. Съгласно сведенията от Джакфар Тарих, град Българ от 1028 до 1183 г. официално се е наричал Ибрахим и бил владение на Шамгун Саин. Иван Глазати пише също, че Саим Български пристигнал на мястото на бъдещия Казан от град Бряхов. 3. Иван Глазати пише, че по време на основаването на Казан на мястото живеели беженци от Ростовска област, които не искали да бъдат покръствани и още помнели ростовския си происход. Антихристиянското въстание в земите на Ростов, според летописците, е само едно и се датира от 1071 година. Това съобщение косвено потвърждава, че град Казан е основан в 1103 година. Преселниците биха могли да помнят 32 години след бягството си от Ростов през 1071 година, откъде са дошли 4. Джаквар Тарих свидетелства, че веднага след основаването на Казан Училв, в 364-1103 година последвала тригодишната българо-руска война, завършила след похода на българите към Балин Суздал. Иван Глазати потвърждава, че веднага след построяването на Казан българският цар започнал българо-руска война, продължила три лета. Простата сметка показва, че ако Казан е основан през 1103 година, то тригодишната война се е състояла 1104-1107 година. Други източници отбелязват, че обсадата на Создал от българите е станала в 1107 година което съвпада с хронологията по Джакфартарих. 5. Иван Глазати пише конкретно в казанската история, че отначало градът още не се е наричал Казан и дава едно от имената му Саин. Джакфар Тарих потвърждава това негово наименование, съдържа сведения за Саинов отделял Югари Керман от останалия учел. 6. Първото име на Казан – учел – се потвърждава косвено от забележката на Иван Глазати, че казан е построен на границата на три земи – Българска, Вятска и Пермска. Учел може да се преведе на руски език и като трите земи – Ки, страница 47.7. Името Учел се потвърждава според Халиков и от това, че руските летописци от 1205 г. споменават казан с марийското име Хомола. Хомола като руска форма на марийското комола означава на марийски език три града. 8. Първото име на казан, учил, се потвърждава и от руските летописи при превземането на град Брехимов Брягов в 1164 г. Суздалският княз Андрей Боголюбски изгорил три града. Както е известно, руските войски много рядко са превземали добре укрепените български градове и ако това се е случвало, то наричали тези градове с имената им. Трудно е да си представим как в 1164 година. Андрей Боголюбски е превзел три български града наведнъж. Между другото, на пътя от Сура до на Волга в средата на 12 век не е имало други градове, освен Учел, който според Джакфар Тарих е запалил по пътя към Брахимов Брягов. Всичко това ни кара да признаем, че летописните три града са всъщност руски превод на името Уч Л9. Съществуването на името Учел като старото име на Казан, както и сведението в Джакфартарих за основаването на града в 1103 г., се потвърждава отново в руските летописи за нападението на новгородския княз Мстислав над Очела в 1111 г. и за набега на суздалския княз Светослав към волшкия град Ошел през 1220 г. Това, че Очела и Ошел са имена на Учел, Казан, се потвърждава и от следното. По цяла Волга не е имало нито един град, който поне малко да наподобява си името си тези названия в летописите. Тия нападения са описани в Джакфар, Тарих, като набези на руските князенът Учел Казан. Не е за учудване, че руските летописци са изкривили името на Казан. Това се е случило с почти всички български названия. Северно-руски хроникьор в едно и също съобщение за набега над Учел в 1220 г. се е изхитрил два пъти да напише грешно името на града. Първия път градът е наречен Ошлява, а втория – Ошел. Освен това, друг руски историограф, чието сведения използва татище в описанието на суздалското нападение над Учел в 1220 г. именува учелския княз Угърски. Думата «Угърски» Тук явно е криво изписаното име на Казанския Кремъл. Резиденцията на казанските бегове Югари Керман и това също потвърждава, че имената Ошел – Ошлява, а Шел – Очела се отнасят за Учел Казан. 365.10. Името на Казанския Кремъл Югари Керман, което срещаме само в Джагфарта рих, пряко се изнамирал отец Иван Глазати, който нарича казанския кремъл с името Вижгород при описанието на штурма на казан от войските на Иван Грозни в 1552 г. И избягаха казанците към Вижгород и не успяха да се залостят в него. Избягаха после в царските палати и към царския двор и се биеха с русите с камъни, тояги и декоративни дъски. 11. Руските летописи потвърждават данните от Джакфар Тарих за преименуването на Учел в Газан през 1220 г. Както и Казан в Болгар Ал Джадит. Никоновият летопис за 1229 г. съобщава. Българите, наричани казанци, пратиха при Великия княз Юрий Всеволодович пратеници за мирни преговори. Точка. За 1376 година. Никоновият летопис разказва за поход на руските князе към Българ, както наричат днес Казан 12. Иван Глазът и пряко оказва, че Казан е основан по-рано от 1164 г. Защото през тази година Брягов е безвъзвратно разрушен, а Сейн Български е отишъл да основава Казан още докато град Брягов е съществувал. Можем да добавим, че стената от бял камък от 12 век намерена при разкопките през 1977-1978 година, по мнението на археолога А. Х. Халикова силно напомня белокаменната стена на Новгородската ладошка крепост от 1114 година. Как да не си припомни човек във връзка с 1114 година, датата на основаването на казан по Джаквар Тарих, 1103 година и нападението на новгородския княз над учел казан 1111 година. Можем да продължим списъка на съвпаденията в Джакфар Тарих и руските летописи, но смятаме изнесените до тук данни в сведението за основаването и ранната история на Казан, според него, за потвърдени от редица руски летописи и това им придава стойността на факти. Що се касае за датировката от 1177 г., предложена от някои учени като вярна за основаването на Казан, то тя не просто не се потвърждава от нито един исторически източник, но и противоречи на всички познати ни данни. Знаем, че оригиналът на отец Иван Глазати е изгубен и разполагаме само с някои преписи от неговата история. Датата 1177 година се среща само в един от преписите на казанската история. В друг препис тя е различна 1172 година. 1172 година се съотнася с казан. Позната е и в руските и в българските източници като година на нападението на Суздалските войски на княз Мстислав над България и над Казан Учел. 1177 година е непозната както за българските, така и за руските източници. Явно тя е възникнала вследствие на личните в Русия различни системи на летоброене, като преписвачът е прибавил 5 години към реалната дата 1172 година изкуствено. Следователно, като година на основаване на Казан 1177 е неприемлива. Датата 1172 година също не е тази, която е оказал Иван Глазати като основаване на града Казан. Помним, че той привежда данните за основаването му от Саим по рано от 1164 г. и не би могъл да напише години като 1172 и 1177. -а. Оглазът и 1172 година би могла да се съотнесе само с предположението. И после този велик княз повоюва, защото походът от 1164 г. завършва с превземането на Брягов и по-нататък българите и руските создалски войски на Андрей биха могли да се срещнат само в 1172 г. Но след загубата на оригинала на работата на Глазати, е била превърната в по-късните преписи като година на създаването на Казан. Като заключение, комплексът от разгледани руски исторически материали свидетелства за само една от известните на науката дати на основаването на град Казан, 1103 г. съобщена от летописния сборник на Бахши Иман Джак Фартарих, 06.12.1996 г. Историк българовет Фархат Габдул Хамидович Нородинов, 15, Та 3, Кулгали, Хонкитап. Откази от главата няколко съвета към Пътниците, тръгващи за Тубджак. Общи сведения за Тубджак. Тубджак е най-голямата губерния в държавата. Населена е от 70 узийски и киргийски номадски племена. Там обаче няма санджаци, нито бейлици, нито луси или тарханства, както в другите губернии. Тя се дели на тюби. Такова деление е установено, защото нашите хиждеки се стараят повече от другите да запазят равенството, и не позволяват на останалите да вдигнат ранговете на своите титли и владения. Има и съвсем обикновена причина, от Тюбата се взима минимален данък. Всичко Тюбите в Губернията са седем. Това са Урук Тюба, Улук Тюба, Себер, Кара Аки Шим, Акишим, Сабан Тюба и Сара Тюба. В западната част се намира Урук Тюба, ограничена на запад и север от Джейк, на изток от планините Уруктал на юг, от Джурджан, бреговете на Туранско море и Менки шлак. От незапомнени времена там господства узийското племе Урук или Джурук, затова тя се казва така. Освен уругите тук живее част от друго узийско население. Уй. Наричат го също уил, уилдар, уягус, уикек. Кек или как на узийски означава род, но понякога и племе. Уилите заедно с хиндарите са основали Сабанския съюз на узийските родове, и до днес част от уилите живее в старата си родина, сабанската тюба на реката Уягус. Още една голяма група уили има в Саксин и Мардан, в тюбите на градовете Уикек и Сус Урана. Реката, по която са направени становете на уилите, също се нарича Уил. Център на тюбата е град Ер или Ербалик, намира се на устието на река Ер Инеш. Северната част на областта, където е и столицата Сабакюл, се нарича Улук тюба. На запад от нея е Уруктал, на юг е Ишим, а на изток – Иртиш. Тук, в обкръжението на киргийските племена и родове, пътува родът Кидан, родът на губернатора на Тубджак Кичи Мерген, синът на губернатора Конджак и губернаторския племенник Кара Мерген. С името Кидани нашите наричат кипчаците, служещи на китайското племе Кара Китай. Някога кара китайте, които по-рано служили на хуните и взели от тях името. 367 Сянби били най-силното китайско племе, но после то било разбито от именците и западнало. Недостига на хора кара китайте запълнили с природната си храброст, превъзхождаща тази на останалите китай и с приемането на служба на кипчаци. При преминаване на кара китайска служба тези кипчаци трябвало да отпият чаша комис, да се закълнат във вярност и да кажат «Аз съм китаец». Тази фраза те произнасяли като монгит, оттам и нашите ги нарекли монгити. Монгитите научили китайски език, но не се слели в обща маса. Сред тях се отличавали тия, които приели китайските обичай и суеверия. Те били особено жестоки във войните към противните на китайте тюрки. Нашите ги презирали и ги наричали каймани, т.е. подобни на уйгурите езичници. Думата кай е с военен происход. Тя е възникнала от времето, когато каите воювали с хуните и победили няколко сабански рода. В нашия език думата Кай е силно рогателна, както и Кайман. Тези от каите, които приели истинската вяра, са много хвалени от нашите и ги наричаме Сара Кашени. В Коахбаш посетих колонията на Сара Кашените по покана на старейшината им Котлу Мухамед и сам видях, че те са много спретнати и доброжелателни хора. След като управляващата ги династия се разделила, един кара китайски принц с голяма част от кайманите образувал на изток от кара Китай своя държава, като нарекал нея и хората си каймански. Кипчаците, които започнали да служат на кара Китайте по принуда, запазили тюрксите обичай и уважението към другите тюрки, нашите наричат с името Кидани. Царете ни са наемали и наемат Кидани и кара Китай на служба. Киданите са взели от кара китайте воинската им смелост, умения и уражие. Киданите са били и още са много горди и своенравни. Нерядко са вдигали бунтове срещу господарите си. При царуването на Емир, Адам в земите на Узите Метеж срещу султана им вдигнал киданският отряд на вожда Огърджак. Промъкналите се през Даглик Огърджак и братята му Турбей и Арджан обсъдили Маджар Суба, но били отблъснати. Те заминали в Хинкерман, но и там не намерили търсеното място. В кара степ се разнесла мълвата за тяхното геройство и донските киргизи. Вечни неприятели на държавата ги викнали при себе си. Заедно с тези кипчаци Угърджак установил властта си над степта, но самият той не се задържал в нея и заминал за Мангишлак. Саксините се са опитали да го спрат, но той организирал лъжливо преминаване – прекусил идъл на друго място и стигнал до Мангишлак. Арджан, който наследил властта му, опитал да сключи съюз с баштуйския бек против държавата, но той го убил в угода на Адам. Тогава Турбей напуснал Кара Саклан и постъпил на служба към държавата. Той и хората му приели истинската вяра и основали града Газелар в Мардан. Киданският прадядо на Олукбека Кичи Мерген избягал с хората си в държавата по времето на смутове в Каракитайската китайската държава. Киргизите, недоволни от начало от назначаването му за Олукбек, скоро се примирили с това, защото той защитил свободата им, макар да не бил един от тях. Самият Кичи Мерген обаче разпиля до блеста и гордостта на предците си и в страха си стигна до там, че ме прие за таен наип, а пътните ми бележки за книга са съдебни искове. Забравил всякакво достоинство и чест, подобно на последен събирач и изкупвач на дългове, Направо на тържеството по случай пристигането ми той унизено полюбопитствува. Доволен ли е от моята служба най-великият във вселената Каган? Успокоих го както можах, но от тогава изпитвах омерзение даже при вида му и бях доволен, когато керванът ни напусна Сабакюл. Киданите странстват из Улук Тюба заедно с няколко верни тям киргийски родове, наричани от останалите тубджаци Тазлар. Всичко намиращо се в тубджак, между реките Иртиш, и Аби съставя тюбата Себер, чийто център е град Омек. Токиналът на тюбата е избиран измежду. 368. Вождовете на киргизското племе Искилик. Думата Искилик произнасят и като Аскали и Есегели. Тъй като родината на Искилик е Сибир, често ги наричат и Себери. Те са потомци на киргизите килики и на алтайците, затова са ги нарекли подобни на киликите. Искиликите живеят също и на Байгулския юг, както и в Улук Тюба. Затова нашите често говорят за Байгулския юг и Северният обжак, ведно с Сибир, като за Искил или Себер. Родина на Киликите е Тюбата Кара и Тя е обособена между Туранско море, Улук Тюба и Шим, горното течение на Хин, Даре и град Улухтал. Тук преобладава узийското племе Хиндир, чието войни се славят с точна стрелба с лък. Център на Тюбата е град Хиндир и се намира на река Хин, Даря – привливането в нея на притока и килик Булак, по чието брегове живеят киликите. Част от тях през годините на глад се преселила в Сибир, други отишли при Печенегите и задно са Сабаните заминала на север. Северните килики, наричани от нашите често с имената Илак или Илек, се заселила около бреговете на притока на река Урал, наименован на тях в последствие Илак. Южно от Карайшим се намира Саратюба, граничеща на запад с Сторанско море, на север до границите на Караишим, езерото Боляр или Байлар Дингезе и средното и горно течение на река Атил, на изток опира в изворите на река Сарасо и западния бряг на Българското или Сабанското езеро, а на юг е река Иргис. Името Иргис, както ми обясниха, означава степен поток, който подрива земята и изчезва в нея. В Сара Тюба живеят основно хората от Озийското племе Кангли – Наричани още Боляри или Байлар. На времето това племе заедно с са сабаните оглавявало печенегите, но било по-малобройно от сабаните. По тая причина печенегите биват наричани сабани, но не и кангли. Част от канглите с печенегите заминали от тук в Мардан, където се установили край езерото Кангла Дингезе и към планината Черемшан, където се намира великата столица на нашата държава Боляр. Планината Локтал, чието древно име е Черемшан, е силно почитана от печенегите. От нея извират реките Джиланчек, Хин, Даря и Болярчей, десен приток на Сарасо. По времето, когато бяхме в Тубджак, китайското племе Бурджигин внезапно нападна приятелското на държавата китайско племе Ракитай. А Ракитайте са северни Китай и се смятат за чистокръвни такива, за това ги наричат и Ара – чисти. Това китайско племе държало в подчинение източната част от хуните и киргизите, които те наричали Арган. По името на река Арган, край която те успели да сразят бащата на Болюмар, кана на хуните джилки. След тази битка Болюмар отвел една част от хуните на запад заедно с подвластните им киргизи, а другата част на с Болюмаровия брат Бурджгин отстъпила тогава към река Джилки. Кан Джилки бил наречен на нея, защото бил роден на брега там го и погребали в дървена къща кур, над която насипали курган. Скоро и джилкинската част от хуни и киргизи била принудена да се подчини на ракитайте и се нарекла аргани. Потомците на Бурджигин или Чинджигин приели езика и обичаите на китайте и били оставени от тях за вождове на арганите, но не забравили унижението си. За да го помнят винаги, те запазили името Бурджигин – Съставено от две български думи бури или чин, вълк и джигин, тегин, джакън, принц. От този род произлиза и днешният управник на китайските земи Тимер. Ако не броим войните в миналото, отношенията на държавата са ракитайте били добри и техните търговци често идвали в Себер през Алтай по търговски дела. Ханат на ракитайте Кара Колин дори пратил в Боляр посланици, които казали на царя случката с джилки е станала след като неговият прадядо, царят на хуните Маджи, победил нашия хан и задълго поробил Аракитайте, така че дори сметката за кръвта е изравнена и 369 няма смисъл да помрачаваме отношенията си с спомена за минали обиди. Вие сте приятели с Каракитайте, а те са произлезли от Аракитайте. Хабдула харесал това простичко заявление и пратил при Аракитайте наши посланици и търговци злонамерените каймани, които имали вече княжество на Алтай, не пропуснали царския пратеник към земите на Аракитайте. Когато кайманите заедно с китайското племе Кирей нападнали Кара Колин, Тимер заедно с бурджигините си преминал на тяхна страна. Аракитайте обаче успели да победят неприятелите и пленили Тимер, след което го продали на търговеца Назим в Козган. Назим не отвел роба във вътрешна България, защото нашите не ценяли робите Китай, а го продал на сабанския инал Кукжал. Именският хан научил за станалото и поискал от кара китайския хан Алджан да освободи Тимер, защото този бурджигин му оказал преди това доста услуги. Алджан се побоял да не би именците да прекъснат търговията с кара китайте, която му била много полезна и унизен, помолил Челбир да пусне Тимер на свобода. Царят е ценял приятелството на Алджан и заповядал на тубджекския губернатор Кара Мерген да оправи нещата. Улубагът лично заминал за Сабан Тюба и оговорил и на да пусне Тимер, като за отплата омъжил дъщеря си за кукджаловия син Камал. Тимер служил няколко години при именците, след това с тях на помощ завзел голяма част от китайските земи и се нарекал Хан Чингис. Тази дума, както ми обясни сабанският инал, е именското име на рода Бурджигин. Кара китайте наричат хората на Тимер – татари. Така назовавали всички китай, служещи на именците. Тимер и предците му дълго време били на служба при тях. Децата на Кара Колинс част от оцелелите Кара Китай и верните им аргани избягали при добрия Арджан и той ги приютил. Отначало ги наместили в областта Каган между река Аягус, езерото Каган, Кара Иртиш и Каганските планини. После малкият Колинов син Туджун получил пасища и край реките Иргис, Сарасо и Чуо, защото Алджан искал да укрепи границата с Джурджан. Алджан бил прозорлив човек. Девет години след моето пътешествие до Тубджак, джурджаните завзели окрага на Туджун и хората му избягали в Саратюба, за да спасят живота си. Тази война заставила Челбир да се откъсне от рязанските и суздалските дела и да изпрати курса бай в Тубджак. Докато татарите се чудели да нападнат държавата или не, Курсабай успял да стигне до Саратюба по тюркския път. Татарите започнали атака към нашия табър, но само постигнали загубата на много хора. След като решили да го заобиколят, се оказали под удара на частта от Курсабай извън укрепленията и побързалите на помощ на своите нови джурджански войски. След ожесточено клане татарите се оттеглили и Туджунският окръг останал за джурджаните, защото Челбир не искал да влушава нещата на изток с излишни спорове. Населяващите тези земи, Аракитай и Аргъни предпочели в мнозинството си да останат в Тубджак и Челбир им дал земи по Килик Булак. От 1219 г. започнали непрекъснати нахлувания на татарите в Тубджак, като нападали предимно подчинените на Тимерки Дани, Каймани, Киргизи и Аргани. Ханът на татарите се стремял да не обвинят пряко неговата орда, части от тези племена били разсеяни и с много страни на юг. Като показвахме на пратениците му тълпите пленници. По негова заповед те говореха, това са наши бегалци, които смятаме за престъпници и сме готови сами да ги убием. В 1223 г. кайманите и киданите на Тимер отново обсъдили Сара Балик. Иналът Касим, който дойде да се срещне лично с мен в Уягус, като мислеше, че по обратния път няма да посетя неговия кантон, защитавал града си смело, но силите били неравни. Градът бил в отчаяно положение, когато при татарите пристигнал пуснатият от наш плен слуга на Оран Китай със съобщението. Собедай, с обеда из цялата си войска е в плен и под конвой го. 370 извеждат от България. Ако подложите града на погром, то българският конвой ще съсече всички до един от пленените, като започне с обедай. Вцепенените от новината татари прекратили сражението и, след като прибрали пленените в овнешката битка Китай, се прибрали в земите си. Когато курсабайте влезли в Сарабалик, един от тях попитал Инала Касим. «Защо се сражавате така яростно за тая пустиня? Държавата има много и цветущи земи». Старият Касим отвърнал. «Всеки род има само една земя, дадена му от Всевишния, и без тази земя общината ще загине. Това е земята на моя род. Хората в държавата са като чаша вода. Ако разбием чашата, водата ще се разлее, ако разделим земята, и народът ще се раздели. Завладяли Хин, Тоилите влезли в съюз с тях и дълго време никой не ги безпокоял. С отслабването на Ракитайте, суварските канове на Идъл отново започнали да ги притесняват. Сред самите иделски българи също нямало единство. Отначало българите отиги изгонили в Караса клан много байлари, а после суварите накарали част от отигите, недоволни от господството им, да се отдалечат в Бурджан. При това отигите разрешили на ракитайския хан Тубай с неговите ракитаи и юили да се засели между реките Чуил и Дебер и от тях произлезли нашите сербии. Когато властта в Хин завладяли сербиите, те решили да унищожат предишните стопани на страната, а ракитайте и тия се принудили да бягат във влашките земи заедно с част от уилите. Другите народи нарекли бъгалците уяри, като слели името уи на уилите с арота ракитайте. Кановете на сърбиите не тръгнали да рушат държавата идъл, само взели от нея саксин и поискали да им се плаща данък. Те наричали идъл с името Бершут, както правили маджарите и по тая причина хорезамските писатели често бъркали идъл с Барджил, а българ с името Бершахар. Думата Беромаджарите означава българин. През 1224 г. кайманският хан Мангуш със 100 000 дната си орда каймани, Кирей, киргизи и кидани разбил сабанското опълчение на Инала Камал и заел сабан Тюба. Курсабай потеглил към Куахбаш, но после по нова царска заповед се заел да преследва Карабаш. Тази заповед се появила след лъжата на Кичи Мерген за нападението на Карабаш над Тубджак от татарска заповед. Губернаторът видял възможен съперник в Карабаш и решил да го отстрани с клевета. По-късно през 1236 г. хан Бати в желанието си да спечели на своя страна тубджакските вождове убил и самия Кичи Мерген. През зимата на 1226 г. Кичи Мерген повикал и налите от всички тюби на губернски канаш в Куахбаш, който уж спечелил от сина на Мангуш. След пристигането на иналите, дошли да видят с очите си чудото на победата над врага, те били заловени от губернатора и той им заявил открито, че минава на страната на татарите. Изменникът разчитал на бърза победа. В степта се чува думата на главата на рода, а всички вождове били в ръцете му. Старият Касим с помощта на Камал избягал и съобщил на царя за метежа на Кичи Мерген. Мир Гази веднага го назначил за нов губернатор на Тубджак и той, с подкрепа от башкортите, байгулците и саксините успял да спре противника край Сара Балик, Акмула и Омек. В края на 1228 г. огромна татарска армия на Субета и отново атакувала Сара Балик. Пленените от китайския сердар са племенници започнали с плач да оговарят губернатора да се предаде, за да спаси живота на печенешките племена в Сара Тюба. Тогава старият Касим хванал дом брата и им изпял песента – Съчинена от него за вожда карабаш. 371. Ако с нож остър чистиш хлъзгав гранат, можеш да порежеш ръката си. Ако хлъзгави думи на човек ти говориш, можеш да нараниш сърцето му. Защо доживях аз да видя жените си, как молят ме вълка в дома си да пусна? Защо доживях и да видя децата си, как карат ме да отхвърля думата си? Ако децата не слушат баща си, той има ли деца, бащата и баща ли е той? Ако хората не искат да послушат вожда си, той има ли род той, а рода му – вожд свой. Нека остана един, нека паднала е конят ми, още стискам български лък и стрела. Нека тече е и кръвта ми от раните, нима ще зареже изтързаната си земя. Ако ли замина, къде, в коя чужбина ще те намеря пак, мил мой роден край. Щом съдено е да мра, значи тук ще умирам, дето мама от ме и жереват пее в отминалите времена за такъв отговор Субедай би изклал целия народ. След смъртта на хан Тимер потомците му, на които той обещал Тубджак, станали по-предпазливи. Хан Бати, когато баща му научил да привлича нови степни поданици, като най-напред привлече вождовете им, не разрешил на Сардара да проведе клане и му наредил да мине покрай Сара балик на път за Саксин. Субедай насочил два отряда към Сабакюлия Мола, за да отвлекат вниманието на башкортите, тубджаките и байгулците, като с голямата част от армията си поел на запад. Бати останал край Сара Балик и дочакал Касим да припадне от глад, а обесилените му хора се предали. Войната за Сабакюл, Къзъл Яр и Омек продължила до 1235 година, когато Ищяк извел войските си от Тубджак. Гази Барач трябвало лично да отиде в Тубджак – и да съобщи на иналите за отказа на държавата от земите на губернията. След това нашите степняци, които обичали държавата много повече от вечно присмиващите им се улани, се подчинили по принуда на врага, тюбата Акишим на изток граничи със север, на север Сулук тюба, на запад Скара Ишим и на юг със Сабан тюба. Нейният център е град Акмула и се намира в горната част на Ишим. Пътуващите по Тичканския път задължително минават Акмула, след него е гарнизонът Бура-Балик на река Кук-Даря. Малко по на юг е границата с Сабан-Тюба. Сабан-Тюба на изток е ограничена от река Уягус и Каганските планини на север от Иртиш и границата Саки-Пим на запад граничи с Сара-Тюба, а на юг с северния бряг на Българското езеро. Две пътищата на Тубджак. Тубджак е огромна губерния на държавата и през нея минават няколко големи пътя за керваните. Саксинският или Азакски път, започващ в Саксинския Зак, преминава през Маджар Суба и Сакчи Българ към брега на Българско море, а от него към станцията Джам на река Джам Булак, където се съединява с Бухарския път. 372 от Бухарския път при спирката Сусин се отделя Тюркският път, който е наричан също и Тургоюла. Той минава през крепостта Самар, града Ербалик, който защитава устието на река Ер, Инеш и преправата през река Орал до него. Камера от север, от брега на Тубул, се намира и Балакският път от Байкал, по който се стига до Сабакюл. От Ертюркският път преминава през целият Тубджак към узийските градове по Сърдаря. Голямата част от населението в тези градове са българи и всички царе на държавата са отделяли сериозно внимание за обезпечаването на безопасността на тази област. След първото татарско нападение, Челбир, според договора с Джурджанския шах, разместил там няколко наши отряда, които осигурили извеждането на българското население през 1219 г. в България. Ханът на киданите и уимеките Карабаш, който отначало служил на Китайте, а после по принуда преминал към татарите, участвал в нападенията над тази област, с което предизвикал яроста на Челбир. Не бях срещал този хан – докато не поехме по хунския път. Наричат пътя Кагански, Хински и Кашански. Започва в Болгар и минава през Тамта Башкорт и Еркам Сабакюл. След Сабакюл по-големите градове са Урускан, Казъл Яр и Омек. В Казъл Яр от хунския път се отделя Тичкан Юла, по който се стига до Адбасар, Акмола и спирката Газанбаш до хълмовете на Газан, който е на границата на държавата с Кара Китай. Към Газан води и Хунският път от Омек. От Омек към Газанбаш може да се стигне по суша през седем големи спирки, наричани тук Балици или скоро по Иртиш до Седмия Балик и оттам по суша до тази станция. Балиците били построени с огромен труд от дървета, доставени там по Иртиш от Байкал. Да се построят толкова наброй пътни станции, колкото се предвиждало, не било възможно, и тогава ги разместили на разстояние, примерно 4 прехода, един от друг, дали им поредни номера и ги нарекли балици. Когато губернаторът на Тубджак, Тагил, дядо на губернатора, Кара Мерген, доложил на амбал за резултата от строителството, царят казал, «Щом така ти е по-удобно, така да остане». Ако обаче сардарите, посланиците, чиновниците, пощалените или търговците се оплачат от неудобстват по хунския път, ще те направи обикновен пощален по него. От тогава поддръжката на Хунския път станала главна грижа на всички тубджакски улубегове, които не се бояли от съперничеството на другите кипчакски вождове. Кара Мерген ми разказа, че когато кара китайте на хлули в тубджак, в Сабакилския балик не срещнали никого, нито коне, нито пощалени. Самият Тагил тогава препуснал със съобщение по Хунския път, като преди това успял да оговори сърдара на отряд Курсабаевци на Халик да защити Казал Яр. Тях емират Колин едва успял да ги спаси от незабавна смърт, но я заменили избавна в Ябалак. В края на крайщата и на двамата провървяло. Тагил успял пръв да предаде съобщението за нахлуването на неверниците на Кана, а сърдарят е стигнал на време до Казал Яр и отблъснал враговете. Макар в това кара китайско нахлуване да не участвали самите Китай, а под властните и му имеки, приближените на Амбал раздули тази победа до размера на разгромяване на цялата кара китайска армия. Тази лъжа помогнала на изпадналите в немилост Курсабай. Коли накарал царя да опрости и върне във вътрешна България героите от неговата славна война. Веднага след Наурус тръгнах от Боляр за Сабакил с търговеца Асадула. Потомък на търговеца Асад, през Ярчали, Уфа и Стерла, в Стерла ме настигна пратеник на търговеца Назим, който ме викаше да прекусим двамата обжак през Ер. Той изпрати сина си Максут с основната част от Кервана напред и остана да ме чака в Сакмар. Приех предложението му, защото Асадула щеше да пътува само до Сабакюл, а Назим отиваше до китайската граница. Преминаването по военния път, свързващ крепостта на Кича Байрам с са Сакмар, беше опасно начинание, но сардърът на гарнизона в крепостта, 373. Кашма Обек Тоган се притече на помощ и лично ме съпроводи до Сакмар. Когато го запитах дали няма да бъде наказан за това, той отвърна. Аз докоснах с ръка крайчеца на вашата шуба и това ще пази мен и семейството ми от всякакви беди. Край Сакмар вече ме чакаше на зим. Сакмар напомня повече на страноприемница, отколкото на страшна крепост. В 1135 г крепостта била изгорена от уймеките, а после била наполовина намалена. Край нея след нашествието на Субедай построиха новата крепост Каргала. В Сакмарската тюба живеят потомци на печенегите, преселени при царуването на Бат Угър от Баласагон в Кашен. Част от баласагунските печенеги се заселила и в Сус Уран, където основала станцията Баласагон. Те казват, че думата печенег сабаните са взели като название в знак на подчинение на рода Дулу и че той идва от сабанското наименование на герба Дуло – Бусанак, т.е. царски или големи вили. Сак или сагун на печенешки означава мътен или черен поток – планински. Баласагун е бистър – чист поток. Сакмара на сабански пък е мътна рекичка. В Сакмар празнувахме Сабантуй, след което поехме на изток. Яздещият редом с мен на зъм поде, Камилската песен. Докато догонвахме главния керван, то, повярвайте ми, нямахме никаква охрана, а имахме в кервана 25 камили и 40 човека. И да не повярва читателят, ще го разбера, защото не ми повярваха и тия, които пътуваха с мен по най-благополучния Савишки път в Карасаклан. Нещата обаче стояха точно така. Нападенията по Хунския път над търговците и чиновниците бяха толкова редки, че като скорошен пример ми разказаха за разбоя на сабанския вожд Гази Каплан в последните три години от царуването на Амбал и за всичките 14 години от управлението на Отяк. Известно време вождът бил в свитата на Кана и така се отличил при изпълнение на капризите му, че царят специално за него решил да образува нова губерния Ишим в южната част на Тубжак. Радостта на новия губернатор обаче била кратка, защото в неговата губерния след разделянето на предишните земи данъкът нараснал почти двойно и народът скоро възруптал. Вождовете били недоволни и защото гази Каплан, един от тях, изисквал да му се подчиняват, а също и защото приел истинската вяра. Недоволните вождове обградили лагера на гази Каплан в Акмула и му предложили да се откаже от длъжността на Улукбек и да поиска наново съединяването на Тубжак или пък да се бие с тях. Гази Каплан предпочел да изостави губернаторството, но дръската му молба отново да се възстанови стария Тубджак предизвикала царската ярост. Лубегът бил заловен от Турген и предаден на Елчибека на Амбал. Но край къзъл яр самите ишимски вождове измъкнали от ръцете на хората на Елчибека и Тубджакците пред си. Като следствие, ишимците се занимавали единствено да отстояват плащането на предишните си данъци пред отрядите на Турген. Пострадал само един търговец назимовия дядо Абдрахман, потомък на Ислам Батиш. Той обаче оцелял, а като грабители посочили хората на Турген, които заподозрели търговеца в намерение да наруши царската забрана за търговия с метежника Гази Каплан. След като се изяснило, че от Кервана на юг е тръгнал само един ездач, с цел намиране на подходяща стоянка за конете, то губернаторът и вождовете от тюбата веднага възмездили на Абдрахман понесените щети. От тях се оказал глух и за молбите на ишимците, а Гази Каплан продължил да плаща предишния данък, като трябвало едновременно с това да отбива нападенията на тубджакските отряди от областта си. Едва везират Губайдула убедил Челбир да тръгне срещу ишимските мераци и нападенията секнали. Синът на Абдрахим, бащата на Назим, Ислам, имал само една неприятна случка при пътуванията си из Тубджак, когато решил да се отклони от хунския път, за да отиде до аула на тъста си, вожда Тургай. През нощта кипчаците от съседния род отвели конете на търговеца. У киргизите конекратството се смятало едва ли не за подвиг и за това никой. 374 не е търсил кръците, а Тургай веднага възмездил загубата на зеци. Впрочем, вождовете били длъжни да постъпват така във всеки възникнал случай. Главна забележителност на Ер се явява конският пазар. Само единият тубджак доставя ежегодно до 300 000 коня. Продава се също и всичко нужно на кавалеристите и коларите. Джиен посрещнахме в Къзъл Яр, където пихме комис направо на брега на река Ишим. Там купихме 550 камили. Къзъл Ярската крепост представлява около 30 постройки обкръжени от вал, след който има ограда от колове и ров, с прехвърлени над него два моста – източен и западен. Войните върху вала ще са защитени от оградата и ще могат да поразяват неприятеля, без той да ги вижда. Върху вала срещу мостовете има две четириъгълни кули. Пред градието, където живеят 1500 души, е обградено само звал, за да затруднява конницата. През зимата този вал – и вътрешните стени са обливани с вода, което ги превръща в ледени хълмчета. Гарнизонът се състои предимно от байгулски ищяци, които тубжакските губернатори наемат на служба. Семействата им веднага получават такова голямо заплащане, че родителите с охота пращат синовете си в тубжак. Когато към града се насочила конницата на кара китайте, съставена основно от каймани и кидани, жителите му се скрили в крепостта, а на външния вал останали само стрелците. Скрити зад големи кошници, пълни с пръст, те обстрелвали врага от тия укрития. Халик вкарал една част от курсабай в града, а друга разположил в табора край предградието. Стрелците поработили добре от външния вал, и след като изразходвали стрелите, отстъпили в крепостта и табора. Неверниците разчистили проходите от купищата, убити са племеници и коне и свикове на хлули в предградието. А в този момент нашите го подпалили. Обградените от огън нападатели пламвали и горяли пред очите на съплеменниците си, които не можели да им помогнат с нищо. Кайманският вожд, чийто син се оказал в капана, се хвърлил с дружинниците си да го спасява, но станал добра цел за нашите и те го разстреляли заедно с хората му. В яроста си кайманите атакували още няколко пъти табора, но ги срещал смъртоносен дъжд от стрели на лъкове и арбалети и те отстъпили. Кара китайският хан – бил потресен от загубите, започнал да преговаря с държавата и признал правото да владее Тубджак. След сключването на мирен договор, отношенията ни с Кара Китайте станали приятелски, само че те не пропускали през земите си нашите кервани в Хин, за да получават своя дял от търговията с именците. В Кара Китайските земи нашите можели да търгуват в няколко града, където достъпът на именците бил забранен. При всичкото това търговията с кара китайте била доста изгодна за нас. В Омека се срещнахме с търговеца Сейфула, потомък на Байтуган, брат на Ислам Батиш. Той доплувал до тук от Байгул с 50 кораба и много салове. Масуд тръгнал с 505 камили и 215 човека към Козган да посрещне другите кораби на Сайфула, плуващи насам от Байкал по Абидаря. В устията на реките, вливащи се в и Иртиш, Керваните на Сайфула винаги се срещат с байгулски и тайгаски търговци и обменят стоките си едни с други. Част от пътя до Седмия Балик преплувах по иртишна кораба на Сайфула. От Седмия Балик поехме към планината на Газан. Целият път от Сакмар до планината на Газан продължи 80 дни. Тук е родината на Сабаните и за това тази тюба се нарича Сабанска. Местните Сабани ми разказаха, че Кан Газан е починал тук – и върху дървената му гробница насипали огромен курган и го нарекли Газановата планина. Край него преминава границата на държавата с Кара Китай. И Кукджал ни посрещна радушно. На празненството в наша чест той разказваше с удоволствие как при него в плен е бил хан Тимер. Оказа се, че той бил много страхлив и не издържал на болка. Случвало се и да понечи да го плесне с камшик, а той се хвърлял в краката му и целувал. 375. Ботушите му като го молял за милост. Иналът ми обясни любезно значението на редица думи в печенешки език, вече позабравени във вътрешна България. Думата Узи при тях означава българи. Ако искат да похвалят някого, те го наричат Узбек или подобен на българин. Освен това ми разказа интересна история, свързана с думата Чункас когато Тагил получил нареждане да построи по главните пътища в своята област чунка си, т.е. станции, той попитал пълномощника. Какво е това чункас? Той му отвърнал. Каменен или въобще здрав стълб? Макар, че трябвало да му разкаже в случая не за буквалното, а за служебното значение на думата. Зарадваният Тагил насадил по целият обжак каменни стълбове на место станции, а когато пълномощникът направил проверка и се поинтересувал къде са станциите за почивка, Тагил се очудил. Как не видяли каменните стълбове? Чак сега пълномощникът разбрал, че губернаторът не знаел служебното значение на думата, за която попитал и вместо спирки е наслагал стълбове. Нямало смисъл да се прикрива случилото се, Първият търговец би забелязал отсъствието на спирките и Емир Колин би пратил Улубега директно в затвора. Така пълномощникът, който изпитал симпатия към простодушния губернатор, отишъл да докладва на право на царя. Амбъл изслушал разказа на стария си приятел и дружината му и се смял много и дълго. Той също харесвал такива хора и заповядал на Тагил да сложи чунка си само на пътя от центъра на губернията до първия кара Юла. Тагил и там се отличил. Помолил да премести центъра от Къзъл Яр в Поблизкия до основните пътища Сабакюл за да строи по-малко станции. Когато доложили на Амбал, той възкликнал. Има ли на света по-ленив и простодушен народ от хинците? Преместването на центъра все пак било разрешено. На третия ден от пребиваването ми в центъра на Сабанската тюба, градчето Куакбаш, пристигна киданският вожд Карабаш и покани мен и приятелите ми на сватбата на сина си в неговия аул Каган. Тръгнахме след него без всякакъв страх, кара китайте, и киданите никога не проявяват вероломство спрямо гостите си. На сватбата той беше най-веселият и щастлив човек. Като говореше за мен, той каза, че точно така си е представил благородниците. Карабаш покани на сватбата най-добрите изпълнители. След като те показаха изкуството си, се замислих, че би било добре да им стана ученик за известно време. Карабаш бил един от видните вождове на кара китайската държава но след падането и се принудил да отиде на татарска служба и, разбира се, да участва в разбойничествата им. Не проявявал особено усърдие, което дало възможност на много узи, аракитай и аргани да се оттеглят от джурджанската област на Сър Дария в Тубджак през 1219 година. Но, както споменах, принудителното му участие било достатъчно. Снати скоткичи Мерген да го причислят към закоренелите врагове на държавата същият гнусен каймански хан Мангуш, който плени нашия керван, а после разпори коремите на джурджанските пратеници и обезчести жените и дъщерите им държеше като заложници жената и малкия син на Карабаш. Опитал да я насили веднъж. Синът им я защитил и бил убит при схватката с насилниците. Жена му посрещнала насилниците с нож в ръка и се самоубила. Прислужницата им се добрала до Карабаш и му разказала за случката. След като умрели най-близките му хора, които спасявал със службата си при татарите, Карабаш убил кайманския вожд и с рода си се преместил да живее в Тубжак. При нападението на кайманите, той ме освободи от плен и аз странствах заедно с него. С нас тръгнаха от Сабанската Тюба и Сара Тюба доста печенеги, аракитай и аргани. Кичи Мерген не позволява на Карабаш да се размести на негова територия. Но марданците по моя молба му дадоха за чергаруване окръг Сакмар. Челбир научил това от Кичи Мерген и лично тръгнал натам с желанието да ме залови и да унищожи бегалците. По-късно Мир Гази ми разказа, че главата на Карабаш била поднесена на бучена на копия на Челбир, но царят не успял дълго да се радва. Призляло му и скоро. 376. Се споминал. Така загина славният Карабаш бей който цял живот отстояваше само едно – правото на живот за себе си и за своя род. Синът му прие и сляма и в джихада отмъсти на неверниците за напразната гибел на роднините си. На него и хората му дадоха място да се устроят в тюбата на колак и това място по-късно нарекоха Бугулма. Когато татарите запалиха града, той заедно с отряда си отстъпи в боляр. Тръгнахме обратно по Тичканския път. Към края на пътуването в Кервана ни имаше вече около 5000 камили и почти 30 000 коня. Вътрешно българските търговци често продават тубжекски камили и коне на пазарите на Саксин. Коахбаш съвсем не е крайната спирка за нашите търговци. През него минава древният път от Баласагун до Китай и кара Китайте го използват до днес за радост на нашите тъмгачии. Често се случва кара китайски търговци да приемат в керваните си наши търговци и да пътуват заедно с тях. На юка от Клакбаш нашите поемат само в една посока към Кашан, защото пътят нататък към Хин е затворен по причини, за които вече писах. Ако пътуваме към Хин, то следва да премине Миртиш и после да превалим Алтай. На юка остава пустинята Монкъра. Тя се е образувала на мястото на старата хинска държава, засипана от златен пясък, а в една от бурите златният пясък бил затрупан с обикновен. И с тази пустиня бродят подивели потомци на древните хини, които са загубили всички житейски ценности в стремежа си да владеят златния пясък и вече са забравили кои са били някога. Тези хора, повече подобни на животни, са наречени по името на пустинята Монкърти казват, че ако пътник се отклони по невнимание от главния път, то той ще се загуби в тази страшна татарска пустиня и ще бъде изяден от манкуртите или пък ще стане един от тях. Всемогъщи Боже, пази ни от такава печална участ. Едно хинкерман. Думата саксин, както ми обясниха, се използва както в този си вид, така и като сакси и саин, а означава това или този, който е отдолу. Други твърдят – че идва от думата Сакчи – Охранител. Хинкерман е един от най-славните градове на Саксинската провинция и център на нейния азакски е Санджак, което самите азовци гордо наричат Хазарско, както нашите наричат губерния ораз името Торан Ел, самите Ури – Турум Ел. От времето на тях хинските Санджакбайове подават отделни от саксинските отчети, което прави Азак почти губерния. Саксинските лубегове имат старшинство, при решаване на военните въпроси и изглежда, че само по тая причина смятат Азак за подчинена на Саксин. Хинкерман е разположен на река Шир, наречена така, защото изобилства страстика и друга крайбрежна растителност. В устието на реката се намира град Ширдан и почти всички негови жители са граничари и моряци. Понякога границата на Азовски Санджак достига до долната част на река Калка, и тогава към нея се изпращат чиркески патрули. В устието й има много калка, или места, където над водата стърчат върховете на храстите от полупотопените плаващи растителни острови, и така нашите нарекли цялата река. Границата тук се нарича Кърън или Кър. Във връзка с това си спомних, че един остров на Кара идъл където редовно се срещат нашите и Создалските власти, също се нарича Кърън. В града се разговорихме с началника на граничната стража Джамбек, чийто род води началото си от един от хазарските вождове. По думите му хазарите са същите тия самарски българи, които персите изселили от Арман в Кашан. Тези – 377. Изгнаници били около хиляда души и персите ги нарекли хазар, което на техния език значило хиляда. Другите българи наричали хазарите по нашия момент или мин, също и сарти. Понеже хазарите били отлични търговци, той името Сарт станало синоним на търговец. Менците оглавили няколко тюркски племена от Кашен и дали на всички персийския си прякор. Според него от думата Сър или Сир, която означавала Седем, произлиза и названието на най-древните тюркски предци на българите – Сирби или Серби, което значи Седем рода. По-късно названието Серби, както и думата Чирмиш – започнало да обозначава тюрките в България, останали в езическата заблуда. Между другото, нашите олани нерядко наричат своите селени с думата – серби. Част от българите сири по пътя си се спрели на реката на мазгутите – масегетите, на която дали името си Сърдария или реката на сирите. По-късно на това име дали значението на седем реки или седморечие. Именно в областта Сърдария, както говорят, е израснал и възмъжал принц Казан. Джамбек ми разкри някои значения наред наши думи, позабравени във вътрешна България. Така, например, думата Сара означава не само български праотец, не само бял и жълт цвят, но и южен, свободен, горд, див. Даде ми като пример названието на башкортските българи Сара и Щяк. Съръчин пък наричаме южните българи, особено често саксинските. Джамбек е роден в Биш за която разказа следното. Това укрепление било основано през 1004 г. от царя Мазгот Балтавар, когато на тюркски език наричали Биш или Бел, затова и спирката получила името Биш Балтавар. Цар Ибрахим обаче заповядал да преименуват пункта на Биш Балта, защото тамошните жители приютили Мазгот след бягството му от Българ. Джамбековият баща Карамаш, отговорник на укреплението, написал книга за хазарската и иделската древност. Книгата изгоряла при нападението на кукджекските ари над Бишбалта, но много сведения от нея Каранбашията успя да пресъздаде за мен. В нея доста се разказвало за заблужденията на нашите джулари и улари, както по-рано наричали езичниците огнепоклонници. Те наричали Бог и Вселената, създадена от Него, с името и Яма или Гима. От тази дума произлиза друго название на Бог – Ямал, което значило Вселенски господар. Името Джам или Шам също се отнася към тази древна дума и означава посочен или пазен от Бога. Старото име на жреците, Имче, също идва от нея и означава Божи служител. Има и още нещо свързано с тая дума и това е назването Ямак, под което разбираме мита и разказа на Имче за мнимото му пътешествие към небето. Най-интересен от митовете ми се стори този за Тагмир или Таймир, както е наречена в него богинята Яребица. Според него тя родила първите хора, а после поискала и да ги управлява. Торан не е разрешила да властва в нейната държава и тогава Темир го злите духове да построят голямата стена и да погубят хората. За тази и постъпка Тангра я превърнал в голяма мишка или плъх. След това тя започнала да се нарича богиня Мишка или Киргиз, къркъс и да бъде смятана за дух на женското своеволие и упорство. Някои предполагат, че тя, след явяването и в царство, идъл в образа на прекрасна девойка, е предизвикала вековния смут в държавата. Отначало тя очаровала всички български принцове и дори ги склонила да се оженят за нея, а после започнала да дава предпочитание ту на един от тях, ту на друг и. 378 братята се скарали помежду си. След изгонването й отидал тя заминала в Кашан, където станала обект за преклонение на мазгутите. Тангра наказал това племе, което после нарекли с нейното име – Киргизи. То вече не съществува и дори малка група от оцелелите мазгути започнала да носи името на българската династия Алан, на потомците на тази династия, които избягали при тях. Мазгутските степи били заети от кипчаците, които после нарекли Киргизи. Мазгутите, масагети били едно от синдийските племена, които сирите наричали и саклани. След обединяването на част от сакланите с тюрките в един български народ, българите от степта, често били наричани саклани. Още една част от сакланите и българите, както вече писах, заминала в Хин през планините, които нашите наричали Каракурум. Същото има хуните дали на стената, с която китайците се отделили от тях. Думата корам имала и значение на ров, вал, лагер. Карамаш помнеше и много значение на думата каган или хакан. Небесен гръм, запетая. Глас Божий – запетая. Песен на жреца с акомпанимент на дайре и барабан, запетая. Мелодия, изпълнявана в чест на бог Карамаш за древните тюрки. Оказа се, че в древността думата 8 била произнасяна като агас – и така хунските българи нарекли осемродовото обединение на кара китайте, но много хорезамски писатели често я преписвали като огус и за това обърквали огузите ози с монголите. На всичко отгоре такива учени ги наричат наблюдателни запетая. Макар и това трудно може да се каже за човек, който приема магарето за Камила. Началникът разказа доста и за кипчаците. Например, че те и по-точно киргизите се деляли на западни и източни. Западните се смесили с остатъците от сакланските кипчаци и били светлокоси и светлоки, а източните, които се смесили с китайците, манчурите и монголите, станали чернооки и тъмнокоси хора. Отначало кайте прогонили от Алтай фишим западните кипчаци, които нашите нарекли кумани – южни или светли, за да се отличават от източните. После китайте завладяли целия хин и избили голяма част от източните кипчаци или уимеките. Думата хин, която първоначално значила вълк, в последствие приела значението на куче и от времето на първите проповедници била използвана в този смисъл по отношение на всички кипчаци. За да различават вълка от кучето, го нарекли улук Хин. Куманите отначало се вклинили между Болгар и севджукските владения в областта на сърдаря или фаруба а после преминали на служба към нашата държава. Само названието им било Сарацини. Оймаките харесали името на старите източни българи – хуни, защото живеели в бившите техни хински владения. Под натиска на куманите селджуците напуснали владението си и тръгнали през Хорасан към свещените за българите езера Ван, Бан и Сабан, Севан в българската област Арман, за да очистят тази си земя от намножилите се в нея неверници. По-късно се наложило куманите да бягат, защото били изтиквани от лоймеките, които пък били гонени от китайте. Спрелите се на брега на река Урал кумани нарекли уймеките Сарай, т.е. зли. Джамбек в разговора ни често наричаше баща си Угър. Поинтересувах се какво означава това и той поясни, че думата Угър в древността означавала грамотен човек, писар, чиновник, разказвач. Тогава разбрах защо Болимер Караджарски се наричал Угър и харесвал това си име най-много – 379. Докато описваше Тамян, той употреби названието Тамякиул, с което от тях наричаха Азовско море. Думата Тумърлък се произнася като Тумъртък. Отбеляза, че думата Чели понякога използват и в значенията остров и крайбрежни камъни, а думата Кубан или Куман в смисъла на юг – южен. Джамбек с удоволствие ми разказа, и за живота по границата. Излиза, че търговските кервани в наше време предпочитат да се придвижват из Куба Булгар към бащу през Крим по Савишкия път, а не през Калка и Соления път, който вече бил станал много опасен. След смъртта на хан Хонджик, оглавяваният от него съюз на кипчакските племена, се разпаднал на 30 владения и много от тях не само воювали едно с друго и нападали съседите си заради спорни земи, но и се препитавали от разбойничество. При тези обстоятелства керваните тръгвали по соления път само след съгласието на кипчакските тюби да ги пропуснат и пращането на заложници от кипчаците в Хин Керман. За подсилване на безопасността на търговците от Хин биват пращани отряди с каруци за устройване на табор, където били скривани търговците и стоките във вътрешната му част. Тези табори можело да бъдат правени по пътя от Дон до Калка. Нататък Кирваните пътували със собствената си охрана. Докато минавали през кантона, хора трябвало да им дава и местният хан. Малко по-лесно било, когато Кирванът возел сол и други саксински стоки за Рус. Руските князе сами договаряли охраната на доставките с кипчакските ханове и тези договорки се спазвали най-добре. На въпроса ми защо е така, Джамбек откровено отговори, че дивите кипчаци се опасяват в степта не толкова от нашите войници. А от служащите на Киев и Чернигов кара българи, ковуи, барини, къркумани и турби. Те познавали степта отлично, имали съвършени за военни действия в нея коне и доспехи и може ли да настигнат неуловимите иначе кипчаци? В случай на ограбване на руски кервани в степта тръгвали отряди на западните българи, които не щадяли врага, и това заставяло много от кипчаците да избягват конфликти с Киев и Чернигов. Дори при такава охрана на керваните в киргийските кантони винаги се намират желаящи да ограбят търговците, защото властта на хановете в тюбите е слаба. Веднъж край Олахарка, който някога бил град на сестрата на Атила, на име Харка, нашите пленили в схватка сина на един кипчак си хан, на забележката, отправена му от Джамбек, че с разбойничеството си обрича на гибел двамата си братя заложници, той отвърнал. И в този случай печеля аз. Защото бащиното ни наследство ще остане само за мен. Най-често не убиват нито заложниците, нито отявлените разбойници, а ги държат в саксин, като плашат хановете с евентуалното освобождаване на роднините им, техни съперници. Всички знаят, че две овнешки глави не се събират в една тенджера. Така е и в този случай. Изкуших се да се срещна с по-малкия брат на този разбойник, който тогава се намираше в Хинкерман. Стори ми се жив и приветлив. Много различен от грозния си и посърнал брат. След разговор с мен той реши да приеме истинската вяра и взе моето име Гали. По-късно той и дружината му преминаха на служба към Мардан и участваха в нападенията на Трязанските князе и в западния поход, облечени в татарски доспехи, които братът получи от ръцете на самия Челбир заради умелото проследяване на придвижването на войските на субета и към кермек. Силно заинтересувани от пристигането на нашите кервани бяха жителите на Къркуман, тъй като търговията с са аксински стоки и им носи големи печалби. Този град, който е най-голямата крепост по южната граница на Киевското княжество, бил основан на река Кукса от Гилас Кан след преминаването му на руска служба. Отначало градът бил населен предимно с българи и български узи тюрки, наричани Кубани или Кумани, и оттам дошло името му. По-късно така започнали да наричат западните кипчаци. Този, 380, град е крайният, който достигат по соления път нашите кервани от Саксин. Обикновено търговците ни се връщат по Савишкия път през Ялта, за да намалят риска. След неуспешното плаване до Карабурджан посетих този знаменит град, в който са се отбивали шейховете Хужа Ахмет, Хужа Омар, Абу Хамид и са живели царете от тях, Угър Булимер, Джан Чиркес. Савишкият път от Ялта към Къркуман ми се видя безопасен. Край него се редуват владенията най-вече на печенезите, но има и кантони на Анти и Кипчаци. Най-опасният му участък, от Ялта до Бури, чай беше охраняван от башкортските печенеги много надежно. След преминаването на брода на Днепър край Улуш, принадлежащ на Антите, стана много по-спокойно. Тукашните вождове до толкова добре пазят славата на Савишкия път, като най-надежден, че сами излавят и убиват виновните в грабеж. Държахме се близо край брега на Буга и Неш, защото стопаните на тукашните кантони смятаха, че при нужда можем да се скрием в околните горички и храсталак и те би следвало да извикат у нас приятно чувство на сигурност и спокойствие. Край Кукса ни посрещна изпратеният отряд Кър Кумани, който ми се стори като царската гвардия на Челбир. По време на скорошна разпра между киевските князе, един от тях обидил по невнимание къркуманите и те заедно с неговия съперник Ериурук тръгнали към Киев. Обидилият ги княз с приближаването им избягал в своите имения. А киевляните спокойно отворили градските врати, като мислели, че се връщат техните кумани. Ериурук, неочаквано за всички Вавел, слъжа в беззащитния град своите изгладнели кипчакски и балински наемници а те започнали да разоряват старата столица на Кара Булгар. По молба на изплашения градоначалник, къркуманите също влезли в града и изгонили разбойниците. От тогава по молба на киевляните къркумански отряди често идват в града и осигуряват безопасността му при междуособиците. В Къркуман сега живеят около 20 000 души, но повечето от жителите му се занимават с търговия, гранична служба и скотовътство, като се прибират в града само през зимата повече от 20 години, смятана от 1160, валия на града бил потомъкът на царя Мазгот Арсланбек, за чиято дъщеря се оженил Угър Болимер. Внучката на този господар Арслан е жена на Байказък. Веднъж отбивал на артанска земя нападение над Кервана от новгородските разбойници и убил водача им, който се оказал син на новгородски боярин. Когато Керванът продължил през новгородските земи, при Джамбек се явил друг боярин и му съобщил, че се подготвя нападение над него с цел убийство. Този боярин дал охрана на Кирвана, а на Джамбек дал дрехите на своя слуга и заобиколили мястото на засадата. След тези предпазни мерки всичко протекло благополучно и нашите търговци са отървали само с откуп за убития, но Челбир преместил Джамбек в Саксин. Думите на царя били следните – Правя го, защото ценя такива смелчаци и не искам той да загине от стрела на притеен в храстите въшли в новгородски крадец. Джамбек ми разказа как е пътувал с кервани до такива прибалтийски области, като Елгауба, Тълкуба, Артан. В прибалтийския север той посетил градчето Калбаган, т.е. градчето или фабриката на 381 калбите. Калби или калбаги нашите наричали хората от най-воинственото от северните племена Фартан, които се наемали на българска служба още от Кобратово време. Те служили по 2-3 години и се връщали, като давали възможност и на другите си съплеменници да се позамогнат. Сборно място на тяхното опълчение се нарича по нашему Брик и се намира в устието на Толксо. Тук те се разделят на отряди и поемат към различни места според решението на вождовете им. Част от тях е гарнизонът на Калбаган. Калбаган е основан от нашите търговци с помощта на княза на града Балат Балтавар, който служил доблесно в България и там получил това си име. От това градче започва южният, много по-кратък път от Северния морски път към Скандинавия. По него обаче стрелят по търговците пирати от различни страни. Шумбутите събират за нас опълчението си в мястото до река Куминеш, наречено на река Куминеш. Много шумбути идват при нас или пазят нашите кервани. По-рано при царете Кобрат и Айдар те са ни служили и в областта Сара Балин, намираща се на юг от Артан. Нашите нарекли тази особено добра за живеене област, така, защото в нея растяли много брези, които тогава се казвали Сара Агач. Главни градове в нея са основаните от Кобрат и Едар крепости Менбалик, Шемлин, Сара Балик и Балат. Менбалик получил името си в памет на подчиняването на този край на държавата, като в него бил назначен гарнизон от хиляда шумбути и калби. В Шемлин отначало бил гарнизонът на Шамбат, в Сара Балик бил шумбутският гарнизон, а в Балат – калбиевският. Балат бил построен по заповед на Ейдар, и той му дал арабското название за град, като спомен за приемането от него на истинската вяра. Жителите на Елгалба, Елгобиляр или Елгаби са по-смирени от калбиите и царете ни не ги вземали на служба. Латишите са обаче много старателни работници и Емир Чалмати поканил в своята земя няколко стотин от тях. Заселили ги на брега на Дялшир, защото за тях е по-привично да живеят край река и селището им нарекли Елга. Наричат тях и земята им така, защото те живеят край притоците на голямата река Туксо, а приток по нашински е Елга. Казват, че тъщата на Салахби е Елгабийка и е наричали Елга. Салахби също имал прозвище Йолак, което означавало прорицател, предсказател. Това е много древна дума, както и Адам, която пък означава призваният. Цар Адам много харесвал името си и казвал, че си го е взел, за спомен как народът сам го извикал да царува. Много близко до това има е друга наша дума – Атаман. Тя означава човек, който е избран да ръководи моленията към тангра и духовете. Атила придал на думата и значението старши, защото назначавал за вождове на подвластните племена жреците атамани, които според него заслужавали по-високо доверие като служители на Бога. След смъртта му отменили това нареждане и думата щяла да бъде забравена – ако не бяха я запомнили караимите. Те пазят и други много стари наши думи, като каган, така наричат жреците си. С думата атаман те продължават да обозначават старшите между тях. Тази дума заимствали от тях антите чирки си и така наричали старшите и водачите, макар нашите да предпочитат просто думата дуван. Казват, че пръв нарекал себе си Атаман Джан Чиркес. Всичко това написах според думите на Джамбек, в чийто дом гостувах две седмици. Скоро след възцаряването си Гази Барач повика Джамбек при себе си и го назначи за Илчибек на артанските поселища във вътрешна България, защото добре познавал артанските езици и обичай. Бекът участва в западния поход заедно с Гази Барач, след което се отби при мен и ми разказа за преселването на нашите артани, които попаднали под татарски удари и отстъпили с армията на Газан. Жителите на Елга се преместили от дял Шир на десния бряг на Агидъл, другите артани се. 382 нанесли и по Агидъл, и по река Миша, където основали аулите Шали и Тубан. Джамбек изпя за мен много наши песни с прекрасен глас, не можех да слушам, без да се развълнувам до сълзи. Някои от песните са посветени на старите обреди и се наричат с имената на Алпите, Други разказват за работата, изразяват настроение, славят различни селища и местности. Достатъчно е да напомним за песните «Байгул» или «Червената рибка», «Арча», «Запетая», «Чак-чак», «Запетая», «Сабан», «Запетая», «Сак-сок», «Запетая», «Вълните на гидъл» или «Прощална», «Запетая», «Песента на пътника» или «Търговската», «Запетая», «Уран» – или военната, запетая, карабак или караурман. В някои песни присъстват по няколко характерни черти. Например, в песента за Байгу се пее как мнозина се опитвали да накарат богинята да забрави Одан Боян, но тя не забравила любимия си. Арча често я пеят на сюрен. Думите й са прости и трогателни. Защо гориш? Кой ти причини зло? Изгарям от любов по теб, отговаря Арча. «Моят огън не докосва праведниците, но плаши и прогонва злото». Песента Чек-Чак изпълняват и на Къргатуй, и на Чумар Боткаса. В песента на Пътника се пее за случката с търговеца Азан и как кирванът му трудно преминал безводната пустиня, а после трябвало да се отбранява в табор от нападението на разбойници. Освен другото в нея са отразени и преживяванията на Азан, тагата породния край и приятелите. Джамбек твърдеше, че по мелодията на Карабак се изпълнявали погребални и поменни песни, но Мула Бакир в последствие ги забранил и този напев се е запазил само в дял Хонджък и ечки Булгар у езичниците. За ми докаже, той изпя една такава песен, наречена Курган. Баща му я пял на погребението на неговия баща. Бащата на Джамбек бил мюсюлманин, но майка му била от езически род и го научила на тази песен. В Сакси никъде не видях по пътя си нито турунчи, нито туруни, нито нещастни курмиши. Вместо това видях свободни земи и свободни хора, дори най-бедният между тях беше изпълнен с не по-малко достоинство от самия губернатор. Това обстоятелство направи пътешествието ми и стая губерния особено приятно и незабравимо. Две джалда. Ялта е най-голямата част от Караса клан – Останала под властта на волшко българските царе след разпадането на държавата Караболгар или Урус-Булгар на Кара Бурджанска България, Урус и Ак-Булгар. Затова нашите емири толкова ценяха тази област. Управлението на Крим, влизащ в Азакския Санджак, се намира в града Гарджа. Най-безопасно се влиза в тази област през Хин, на чието областни управители тя е подчинена. Както писах, по време на моето пътуване управител на областта Азак беше моят стар познат, синът на Лачин Хисами. Бъдреддин спря Кораблас Хин, затова гостуването ми в неговите владения беше леко и приятно. Извън Ялта се намират няколко наши градове, също подчинени на Керч. Това са Бирман, Улуш, Улак Кашен и Азиулак. Бирман се намира на брега на Азиуман, при устието на Бури, чай на противоположния на. 383. Устието бряг на Илмана. Гарнизонът му, както и охраната на Улуш, се състои от анти и печенеги. Бирман е хунска дума и означава морски залив в устието на голяма река. Ази Илман означава български залив, защото аз или аз на кумански означава българин. Град Луш, който е близо до устието на Днепър, е известен със своя брод. Названието Луш което на нашия език обозначава почти изчезналия обичай да се пие комис, в знак на роднинство. От всички участници в Джиен на първия ден на събирането в празнуващата околия носи също Еула до града Ялта. Олак Кашен се намира на река Кичибуга. Азиулак означава български град на влашка земя. Нашите търговци пътуват от град Ялта в Одеса, а оттам по река Тирлес и борат в Олак Кашен и Азиулак. Тези градове са много важни за държавата, защото те поддържат нашата връзка с Дунавска България, Влахия, Кряш, Маджари, Байлак. Между тези градове има няколко ански, влашки и комански владения. Те често променят границите си, териториите си и имената си, така че няма смисъл да ги назовавам. Нашите градове им плащат данъци, а за останалото са оставени сами на себе си. В земите на тези владения има жалки останки от градове, строени по времето на Буртас и Кара Булгар, но те вече нямат значение. Ще опомена Сара Керман, а Керман, Чирмиш, Бигар. Власите ми обясниха, че по времето на Буртас с името Чирмиши са наричали българите, а днес им казват Бигари. Маджарските, уруските, гръцките и дунавско-българските управници също плащат на тези бейлици данък спокойствие. За да предпазят от грабеж владенията си. Не можах да стигна до Дунавска България заради морска буря, но оттам в Ялта пристигна моят ученик и сподвижник Фазил от рода Кермек и ми разказа някои неща за този край. Той се дели на пет части. Западната се нарича Мак Идан или Вълчата долина Низина, северната е Кичиулък. централната е в чест на празника по измолването на бъдещата реколта, Южната е Буйрак а източната е Деберджай. Деберджай, което означава грамовержец, е едно от имената на Алп Кобар или Бабай, като смятат, че тая земя е под негова закрила. Тук много места носят негови имена. Самият Фазил живее в Граче, което също носи едно от кубаровите имена – Сара Салтик или Мълниеносният на хунски език. Край него има хълм и езеро, също наречени на Бабай – защото смятат, че той се спира там понякога за отдих. В добродже избягали всички карабурджански българи, които не искали да се покръстват и тук винаги са преобладавали мюсюлманите. Абдалах Ибн, Башту при всяко свое посещение там устройвал мечети и школи. Оттам той донесъл немалко карабурджански книги, които били заплашени от изгаряне, защото били написани или на древното ни писмо, Самра, или на арабица. Някои смятат, че прякорът му деберзи идва от деберджийски. В Добруджа намерили убежище и последователите на Худаяровата Ерес. Най-известният град на този благодатен край е Джураш. Града нарекли така, защото там се провеждали воинските тържества в чест на Алпа Удан Джураш. Първи устроил такова тържество Али Бей и на това място Саид Абдалах вдигнал мечета Джураш. Ако вземем под внимание, че тясната ивица суша – която свързва Крим с Карасакланската степ е преградена с вал и ров край нашата крепост Корам. То спокойно можем да я смятаме за остров. През Корам преминаването е забранено за всички, освен за военните отряди и търговските керавани на прочутите ни търговци, на които се издават специални пропуски. Охраняват го печенешки наемници от Башкордската орда и получават заплата от търговците и кримските власти. Децата и роднините на сърдарите на Курамския гарнизон са заложници в Хинкерман и Сакчи Булгар, а в самия Курам ги надзирават наши пълномощници. Дори и така потомците на хан Башкорт понякога изменят на държавата и пускат през рова подкупващите ги кипчаци. През 1223 г. при нахлуването на татарите към Корам през Куба Булгар тогавашният. 384 Командващ на гарнизона на крепостта Тогрул също ги пуснал в Крим, Макар и по друга причина. Принудила го татарската заплаха в случай на отказ да убият брат му Мамли. Пленен от тях заедно с няколко бачманови войници край Маджар Суба били заловени от валията на Яна Джураш заради разбой срещу търговците и хвърлени в затвора на крепостта. Много от вождовете на Дагестан се явили пред крепостта Яна Джураш с дружините си и оръжие в ръце, като поискали освобождаването на затворниците, някои от които им били близки роднини. Истинската причина за единодушното недоволство обаче била, че Бачман подканил дагестанците да тръгнат с него към Дялхонджак, като обещал в противен случай да спре раздаването на подаръци на вождовете. Вождовете не били склонни да ходят на война и устроили смут, за чиято причина обвинили лъжливо Валията в самоуправство. Градоначалникът пратил на Бачман писмо, в което му предложил следното. Сто, или отмени похода и раздай подаръците или остави Яна Джураш. Улукбекът, на свой ред, възмутен от безпределната наглост на вождовете, тръгнал към Яна Джураш с малък комикски отряд. Дагестанците повикали на помощ мазгутите, които успели да сключат съюз с татарите в Грузия, и те изненадващо се появили в тила на Бачман с част от татарите, които превели през планините си. От юг към Яна Джураш стремглаво настъпвали от Грузия и мидан основните татарски сили. Вождовете, които обсаждали града, веднага преминали на тяхна страна и само смелостта и верността на планинските джуреши и комикската група от гарнизона накарали врага да се откаже от превземането на вътрешната крепост резиденция на градоначалника. През друга част на града, обаче, неверниците успели да преминат нататък и бачман се оказал между тях и и отрядите на мазгутите и татарите. Той успял да се спаси само благодарение на неочаквани от неверниците удар на вайнахите, които помляли мазгутите и татарите и разчистили на Лукбега път за отстъпление. Валията с войните му после извели от Яна Джураш нашите моряци, които заплашили да използват срещу града в случай на дагестанска съпротива за палителни снаряди, каквито в действителност нямали. За снаряди нашите представили огромни кани с вода, а за метателна машина останките на един кораб, който налетял на крайбрежните камъни. В това време избягалият брат на Бачман. Турсун научил за трудната ситуация, в която Бачман се намирал и се явил с донските и георгиевските кипчаци пред Маджар Суба. Пробивът му през границата бил успешен, защото той представил войската си като наша, което не било трудно. И от двете страни на Дон живеели едни и същи киргизи. На помощ на метежниците дошли мъзгутите, също любители на поограбването на съседите, като донските кипчаци. Тукашният гарнизон, състоящ се от джураши и бурджански българи, и този път отказал да се предаде. Торсон обкръжил града и зачакал брат си да си разчистят сметките. Бачман обаче отстъпил в комикската степ и вместо него при Маджар Суба се явили татарите. На предложението на Субетей да премине на негова страна, Торсун с достоинството на български улан отговорил «Ти ми помогна до някъде и аз ти разрешавам да си вървиш по пътя, но не искам да знам за теб, невернико, и не се задържай в моето владение». Татарите не може ли да оставят в тила си силната войска и за това Субетей тайно предложил на мазгутите и донските кипчаци срещу огромно възнаграждение да минат на негова страна. Те се съгласили и заедно с татарите се стоварили върху остатъците от торсуновия отряд. Кипчаците на Хана Джурги скоро се разбягали на където им виждали очите и останалите дружинници на Хана били пребити. Бедният торсун в схватката бил ранен и пленен. Субете решил да го използва за примамка и пратил до Бачман куриер. 385. Със следното съобщение. 100. Ние не ти мислим злото и си тръгваме от земята ти но преди това искаме да ти предадем край Маджар Суба твоя брат, съперника ти, като услуга за това, че неволно ти нанесохме щети. Съблазанта да получи на тепсия бунтовния си брат била така голяма, че Бачман излязал от пустинята и поел към града. Двете войски застанали една срещу друга. Едва татарите, които предали на бачман брата му Турсун, си отишли и неверниците изненадващо от две страни атакували и обкръжили саксинските му кипчаци и кумики. Ако не бил дошъл на време Джамбек с отряд кабари и саклански българи, то отрядът на бачман щял да бъде унищожен. Намесата на азовците принудила татарите да прекратят боя с бачман и губернаторът успял да премине през Джураш в дял Хонджак, който и без това трябвало да отвоюва по заповед на Челбир дагестанците и миданите не посмели да пречат на придвижването, но в дял Хонджак Бачман бил обграден от грузинска войска и трябвало да води преговори, като се престорил на съгласен дори да постъпи на служба при грузинския цар. Грузините обаче били непреклонни и в края на краищата станал сблъсък, който завършил с пълен разгром над неверниците. Нашите си върнали не само Мартюба, но и Карабак и Токчин по река Хорим и селените там от грузинците арменци, част от роднините на които била преселена още от Лачин във вътрешна България. Този път посрещнали нашите радушно и дори дали на губернатора хора, а той не ги закачил. Татарите го очаквали в Даглик около година, като смятали, че грузинците ще го отблъснат в дял Хонджак. Дагестанците и мазгутите хранели и снабдявали с жени своите нови приятели и съжалявали под сурдинка за леката спрямо тях власт на държавата. До тогава татарите малко повече си почивали в Барджил и Грузия, чието царе били победени и имали грижата да ги снабдяват с жени и провизии. Когато неверниците тръгнали оттам към Джураш, то някой от тях имали вече деца от грузински, арменски и Барджилски жени, които те без съжаление изоставили на Челбир тези събития представили като на семейен спор между братя и метеж на дагестанските вождове. Обратно на очакваното Хабдула се отнесъл спокойно към случая. Възможно е царското настроение да е било повлияно от доклада на сина на Губайдула. Везират Файзула, че Дагестан се явява единствената силно губеща област на Саксин, доходите от която не се изравняват дори с разходите за подаръци на местните вождове. Нула – Даглик сам ни помоли да го пазим от враговете. Ако вече не желая това, нека си живее отделен живот. Казал царят и наредил да подсилят охраната на комикската и хинската граница и да предадат поста губернатор на Саксин на Джамбек до изясняване причината за скарването на братята. Скоро обаче разследването спряло. Торсун умрял от раните си в ръцете на Бачман, като му казал: Това, че ме отлъчи от родната ми земя и област, за мен беше по-лошо от смъртта и за това воювах с теб. Все пак се радвам, че не ти сторих нещо лошо, а умирам от раните си, нанесени ми от боя с неверниците. Бачман тежко преживял братовата смърт и се разкаял за деянията си срещу него. Веднага след завръщането си той разказал на царя за мъжествената гибел на Турсун и Челбир, доволен от дял плячка, му възстановил губернаторския пост а на децата му дал поземлено владение. В 1223 г., без да дочака Бачман, субета заобиколил Маджар Суба към Дон. Джамбек узнал от пленници за намеренията на татарите да достигнат Днепър и наредил да пуснат неверниците да си тръгнат от Саксин без бой. Попаднах в плен, докато прикривах отстъплението на Бачман от Маджар Суба, и татарите, като разбраха кой съм, не ме убиха, макар и да бяха много разгневени към нас. Колкото и да е чудно, тогавашното татарско нахлуване беше от полза за нас. Преди него отряд кръстоносци завладя Сагдак, придаден към нас от турския султан. Този отряд отиваше на помощ на грузинците, но по пътя неочаквано промени посоката си. Ромеите, 386, които вярваха в мирния си договор с тези най-зли врагове на правоверните, паднаха в капана на своята доверчивост. Внезапно край града се появил татарският отряд на Джаба, воден от Тогрул, и с лекота се справил с няколко стотинте и излезли насреща му неверници. Оцелелите кръстоносци, ужасени избягали на корабите си и бързо отплували в морето, където станали плячка на саса тамянските бурлаци. После Тогрул и Мамил се върнаха обратно при нас за битката край Кермек, заедно с Аблас Хин и получиха милостта на Челбир, който им прости. На западния бряг на Крим – където дълбоко в сушата навлизат два залива, са градовете Карга Гезляо и Сара Керман, а по пътя от крайбрежието към планините Дейр или Байдайр, са градовете Амбал, Бахча Българ и Ялама Българ. Карга Гезляо е известна с есенните си панаири, на които пристигат хиляди башкортски печенеги и кумански търговци. Освен това, тук има извор, от чиято вода е пил самият Кан Джураш и е свято почитан от местните граждани. Оттам Джураш се отправил към града Албей и след превземането му се нарекал и Албей. В Сара Керман живеят 10 фамилии на търговци от вътрешна България, 15 караимски рода и 200 семейства на черкески карабурджани и анти, които изповядват заблудите на Худаяр. Този град бил основан от преселниците от старинния украински град Сара Керман и затова имал същото име. Един участък от крепостната стена е изграден от грубо отялани камъни, като междините са запълнени от дребни камъчета, пясък и земя. Там не биват допускани нито един кипчак или грък. Насред града има голяма и красива къща в бял цвят, която служи като страноприемница и убежище за жителите на Балика. Валията на града, Антат Айбът, приел Исляма и името Мухамед, се отличаваше с необикновена сила. Веднъж кипчаците на сина на Ходжа, Джурги, след като разграбили на укрепените предградия на Амбал. Бахча Болгар и Елам Болгар нападнали Сара Керман и Айбат бесен измъкнал огромен кол от градските врати и с един удар съборил трима конници. Кипчаците избягали ужасени. След случката Айбат бил наречен Бай Казак и така понякога наричали и Сара Керман. Иначе градоначалникът беше добродушен човек. По обратния път кипчаците пренощували в селището Джоан Коя, но през нощта печенегите ги изклали заедно с изгладнялите Саса тамянци. Братът на Джурги, Тарак бил убит на място, а джурги го заловили и го предали на Айбат. Керченските търговци били пооплашени от новината, защото в случай на осмъртяване на джурги, озлобените киргизи можело да затворят Савишкия път към бащо. Техни пратеници се явили спешно в Сара Керман, за да предотвратят разправата. При веста че Валията е пуснал джурги на свобода, изумлението на търговците било огромно. След превземането на Истанбул от Алтън башите Мухамед искал да превземе Херсонес и околностите, но керченци уговорили Челбир да се задоволи само с данък от града и окръга, за да запазят търговските отношения с тирците. Отрядът на Айбат, който отивал да се обедини с войските на Гази, Барач бил сметнат за вражески от татарите и загинал в бой с тях заедно с славния Валия. Синовете на Айбат участвали заедно с Гази Барач в Западния поход и единият от тях, Арслан, дойде да се срещне с мен. За този град Кулгали пише в една от главите на Хонки Тап, че е основан от Буйорган на мястото за молитви към Алпа Барач Самар, където му принасяли в жертва млади бичета. Така градът получил името на молитвеното място, а реката на бичето Турбокзей. Известно време Барач Келео принадлежал на Аспарух, който го харесвал толкова много, че с името му нарекал един град в Дунавска България. Амбал се намира в горната част на река Салгър, която се влива при източното крайбрежие на Крим, в отделеното от морето с дълга пясъчна ивица езеро Савъш или Сибаш. Това езеро издава ужасна смрад, и брегът му по тази причина е наречен Сатюба. Нашите власти доста слабо контролират тази част от Ялта защото в нея не иска да живее никой от българите и черкезите Анти. В устието на Салгир у руските бегалци са успели да си направят нещо като град. Първото селище тук било основано от отряда на Барис, още след като войските на държавата го прогонили от Тамя Тархан. Жалкото си градче бегалците нарекли също Тамя Тархан за спомен от загубения от тях наш град, но ние наричаме това средище на бегалци със Сатамя. Тук идват отявлените разбойници с малки кораби и лодки. Отначало те връждували с населението и нашите на няколко пъти са запушени носове събаряли хижите им. Независимо от това, че бродягите почти винаги успявали да отплуват на време навътре в морето, където никой не смел да им противостои, а после се връщали и възстановявали събореното, те накрая признали властта на държавата и започнали да плащат данъци и да извършват за нея различни услуги. Когато имали средства, те се държали относително спокойно, но в гладните времена нападали кипчаксите стоянки, както и гръцките и грузинските плавателни съдове и поселища, като не оставяли жив свидетел. През периода на борба с Асатамя, когато отрядите и нападали дори Керч, Као Керман и Тамят Тархан, керченци наели измежду жителите и около 200 разбойника и ги организирали в гарнизон при нашата крепост Урус-Атил в устието на река Атил. Тая река също се влива в езерото Савиш, малко по-южно от Сългир. Керченските граждани не жаляли пари да поддържат добре нахранени черкезите от гарнизона, а като следствие този гарнизон ги защитавал по-добре дори от нашите войски срещу дивите Саса тамянци и по този начин ги принудил да се подчинят на нашата власт. На южното крайбрежие на Крим се намират градовете Кал Керман, Сагдак или Султан, Артък, Джалда, Аспарух. Там се родил малкият син на цар брат Аспарух. Управлението на Крим, както писах, се намира в Керч, отделен от тъмя Бурун с пролива Урус Булак. Най-тясната му част наричат Камир Булак срещу Керч. Освен с живописния си пазар, Керч е известен и из Банджа Кепе, където са петте почитани от челнически пещери. В Као Керман гледах удивително театрално представление на Билагай, в който нагласени, като на маскарад младежи, с закрити лица разиграваха сцени от Шан за Дастан и сказание за Къса и Юсуф. Водещият разказваше, пееше и си акомпанираше на тамбура, а момчетата се движеха, танцуваха и в нужните моменти въздишаха, подвикваха и тем подобни неща. Такъв театър имало при дворовете на Шамбат, Айдари и Амбал, Тритамян и Дурцу. Тамя Бурун се отделя от останалата част на Саксин с морето и с реката Куман или Кубан и също може да бъде смятана за остров. Зад река Кубан започват сакланските. 388. Планини. Най-известни градове по тамянския бряг на Урус Булак са Камър Булак, Ечке Булгар или Иске Банджа, Урус Булак и Тамятархан. След неуспешния поход от 1174 г. Към дял Хонджа Котяк решил да раздели Саксин на две губернии – Сакланска и Саксинска. Според новото административно деление Хинкерман като обикновен град бил зачислен към Саксин, каратаякското владение в Сарачинската област на Саксин, към Мардан, а център на Саксин станал град Маджар Суба. Това разделене едва не завършило с катастрофа, защото всички били засегнати – и каратаяките, и хинкерманците – и азовците и кабарите, борджаните и актюбинците появили се апатия и раздори. Каратаяките започнали да пускат донските разбойници в Марданските земи. Гърците също решили да се възползват от това недоглеждане. До този момент те успявали рядко и не незадълго да заемат тамя Тархан и то с помощ от балините и грузинците. Но в 1184 г. Те подготвили силно нахлуване заедно с балините грузинците, мазгутите и донските кипчаци. Кипчаците обсъдили Хинкерман, мазгутите, главната ни крепост на южните подстъпи към Маджар Суба и Скеташ, а гърците заедно с балините и грузинците превзели Тамя Тархан. За успеха на неверниците спомогнало и обстоятелството, че гърците се сражавали на големи кораби, а на тях корабите на Саса, тамянците, че ликоманите и азовците не можели да окажат съпротива. За да поправи ситуацията, Челбир пратил Лачин Хисами с извънредни пълномощия. А той ги използвал в пълна степен. Преди всичко обявил Саксин Булгар и Маджар Суба, че незабавно възстановява предишната саксинска губерния и нейните области и владения в случай на победа над неверниците. Това донесло надежда и успокоило саксинците, те бързо събрали нужното опълчение и въодушевени тръгнали към Тамятархан. Осемте хиляди неверници вече се виждали като победители, когато над тях се стоварил ударът на пет хиляди саксински газии. Не свикналите да отстъпват без бой гърци, грузинци и балини се били отчаяно смело. Но по този начин си отрязали пътя към спасението и паднали всички до един. Нито един румейски кораб не напуснал пристанището на Тамятархан, защото моряците били слезли на брега, а останалите били убити от саси тамянците. Като разбрали за съдбата на съюзниците си, донците и мазгутите побягнали далеч от Хинкерман и Искеташ. Сред малкото оцелели били бащевтердарят Гурджи и любимият син на мазгутския вожд. Челбир поискал в замяна Лачин да стане крал на Грузия и пуснал пленниците веднага след като искането му било изпълнено. Хинкерман винаги изпитвал недостиг на средства за заплати на войниците от тамянските градове, и в период на финансови затруднения възниквало черкеско недоволство, както и опасността те да си тръгнат от служба или да минат на вражеска страна. Керченци, чието благополучие се крепяло на безопасността на селищата им и търговията в тях, не може ли да допуснат такъв развой? И успели да получат от цар Амбал разрешението да получат административната власт над Тамят Архан и другите градове по Тамянското крайбрежие на Урус Булак, срещу задължението да издържат техните гарнизони. Интересно е, че кличруми по време на идванията си в училище винаги се отбиваше в Караимския храм на града Джахут Катао на хълма Джукетал, построен с разрешението на цар Амбал. Когато го попитах каква е причината за това, Беклербекът на Ялта ми отговори, че му е приятно да гостува на земляци, далеч от родния си град. Близо до устието на река Куман, наричана от нашите кубани Куба, се намира град Чали Куман, най-укрепеният и безопасен сред тамянските селища. Не случайно тук се е преместила от Тамят архан управата на тамянската Тюба на Азовското наместничество на Саксинска губерния. В Чали Куман се намира и най-голямата в държавата корабна работилница ръководена от потомците на майстор Тумаш. 389. Ако в Крим и да живеят немалко тирси, то в Тамян почти няма такива. В гарнизоните на градовете му служат, като черкези много кабари. Кабарските отряди пазят и южната граница на Тамян, отделяща саксин от грузинските владения. Тмотороканците са много недоволни от това, че кримските уруси наричат си Тамя с името на техния град. До днес те помнят набега на Борис, който избил всички пленени тамянци, както и други уруски нападения. В битки с неверниците паднали основателите на много кабарски родове и сърцата на потомците им жадуват за отмъщение. Урусите не са обичани в тамян и тук те са малобройни. Един от кабарските вождове, Симес, специално пристигна в Тамят Архан да се срещне с мен и организира голямо тържество. За пристигането ми му казал големият му син, водач на градския гарнизон. На тържеството имаше много музиканти, които свиреха на барабани, кобза, тамбура, флейти, зурни, дайречи нели, камбанки и други инструменти. Симес бе и спя за мен песни на Микаил бащо и Кабарите. На свой ред аз изпълних за него свои песни. Вождат беше толкова трогнат, че ми каза «Виждам, че ти си не само достоен, но и свят човек» в знак на уважение и разположение към теб искам да изпълня най-голямото ти желание. Аз отговорих. Бих искал да произнесеш «Няма Бог освен Аллах» и той го направи. Той прие истинската вяра. Понеже според техните закони поданиците трябва да са единоверни с вожда си, то в Исляма влязоха и войниците му 400 човека на брой. Веднага организираха два мечета, един в Тамятархан и още един – в селището си на Морския бряг, в подножието на Сакланските планини. Основател рода на Симес, Абрагови, най-воинствени измежду племето на Кабарите, бил вождат Абрак. Правнукът му, който носел същото име, помогнал на Канайдар да разгроми хазарските кипчаци. Потомците на Абрак са действали с Аксин да се присъедини към България и минали на служба към нашите канове за което Талип им разрешил да образуват в Саксин кабарско владение. Разказват, че когато емирът предложил на най-възрастния в рода Абрагови, Сабит, да нарече княжеството си четири тюби, запетая, Сабит помолил. По-добре да бъде Дурцо. Четири реки, защото ние наричаме нашите области с имената на реките им. Областите променят границите си и дори изчезват, а реките текат вечно. Талип харесал предложението на вожда и го утвърдил. Дъщерята на бозок, госпожица Суджу, наричана още и Ширин, била жена на един от Абрагови Ердада. Той получил това си име, баща на юначеството от нашите, които били възхитени от воинската му доблест. Госпожица Суджу избягала при него от бащо и потърсила спасение от домогванията на противния им Стислав и двамата се оженили. Обикналият я е кабарски народ и дал името Тамя Бика което значило нещо като майка на тамянския народ. Мстислав използвал нейното бягство като предлог за нападение над Тамя Тархан, като за превземането му помогнали тирсите. Ердада решил да овладее отново града, чиято защита му поверил цар Ибрахим, и тогава Мстислав му предложил дуел, в който победителят получава Азовския център. Ердада лесно го повалил на земята и постигнал пълна победа но се навел да му помогне да стане и Мстислав забил в него скрития си по-рано нож, а нашият богатир починал. След това Мстиславовите хора нападнали кабарите от засада и ги изтикали от града. Симес разказа как тамя бика се вкаменила от мъка, като научила застаналото. Край този камък кабарите направили жертвеник и го нарекли Аналба. Е Синът на Ердада и тамя бика получил от Балук титлата Инал и бил толкова горд с нея, че е направил свое име. Мстислав изгонил и нал далеч от Анаоба, но кабарите не могли да се примирят с това, защото смятат за велик позор загубата на гробовете и светините на предците си. След Мстиславовата гибел в нашата засада, кабарите бързо прогонили врага от владенията си и тогава Инал направил лагера си край камъка на Тамябика и го нарекал. 390. 100 Аналба. После вождат Симес преустроил лагера си в селище, на което дал мюсюлманското си име Ибрахим. С името Ибрахим се нарекал в чест на царя, който Абрагови особено силно почители. Известно време Ибрахим прекарал в Хин и предотвратил опитите на някои кабарски вождове да свалят от власт рода Абрак в Дурцу, като твърдо застанал на страната на вожда Сабит. За отплата Сабит му помогнал в борбата срещу Тимар. В Дурцу властта над който за вечни времена е предадена от цар Ибрахим на рода Абрак, има четири града. За Анауба вече писах, вторият град е Тамя Маджи, наречен така в чест на сина на царя Буртас, Маджи и Джик, който отвоювал земята на Дурцу от Кимерите и основал града там. Намира се редом Саула и Брахим. Градът бил наречен Тамя, защото там се състояла сватбата на Ердада и Тамябика. Третият град също бил основан от Маджи и го нарекли Турган, невяста, защото там той се оженил за Чипчик, дъщерята на основателя на рода Абрак. Думата Турган е рядко срещана днес форма на името на богиня Туран, смятана за покровителка на младоженките. Също днес се среща рядкото име Курмиш, което означава Маймуна и било давано на немирните и ловки деца. Четвъртият град е основан от самия Инал, който му дал името си. Зад този град е Аула Дурцо или Долцо на границата на княжеството Дурцо, провинция Саксин и държавата. Между този аул и абасите се намират земите на тези кабарски родове, на които Талиб дал независимост в замяна на приятелството им с държавата. В Турган известно време се укривал емират Лачин Хисами, когато изгонили от Грузия жена му Тамара и любовниците й. Казват, че тя достигнала границите на разврата и умряла от това. Бачман ми разказа думите на много хонджакси, жители, как тя веднъж за да увлетвори похота си, легнала на меча кожа и опитала да се съвкупи с куче. Кучето, което някого удушило въпросната мечка, помислило, че мечката е оживяла и отново я захапало. На Лачинова страна от силните князе бил само Аблас, чиято приемна дъщеря Асмабика избягала Семира и му родила сина Бадри. Аблас загинал в сблъсък с противниците на Лачин и благодарният малик дал на Бадри второ име – Аблас от Турган Мирлачин, Лачин, заедно с флотата на Саситамянците и отряди от саксински кумани и кабари потеглил към град Кагирай. Този град бил основан в Абхаските земи, също от Маджи, който му дал едно от имената на Алпа Кубър. Абхазците, които се присъединили към Маджи, особено почитали Бога на морето, за какъвто смятали Алпа Кубър. Тук винаги може да срещнем търговците на държавата. Нашите смятащи човека с много имена за щастлив, наричат Кагирай с още едно Кобарово име – Наджигай. Оттам Лачин тръгнал към град Джепс, който се намира на река Джепсо и също основан от Маджи. Пътят тук е безопасен, защото местното абхазско племе Шани винаги е било приятел на държавата. Изневиделица край града се появили огромните кораби на тирците и атакували малките кораби на саситамянците, лодките на кабарите и шаните, макар и ромеите да се намирали в мир с нас. После се изяснило, че Тамара оговорила ромейте да пожертват мира с държавата и да спасят Грузия от българско владичество, като ги наплашила с възможността нейният народ да приеме истинската вяра. Нашият флот, въпреки смелостта на моряците, загубил няколко кораба и отстъпил. На сушата войската ни разбила съюзниците и заела града. Още повече, че много кабарски вождове научили от пленниците за ромейското нападение на брега на тяхната земя, се върнали назад. Макар и част от шаните да останала с Лачин, силите му били намалели числено и той също решил да отстъпи, но при него се явили вестоносци от Мосха Хонджек със съобщение за бунт на Кончаковци срещу Таймир Бика. Това накарало Лачин с група от хората си да продължи нататък, за да се 391 обедини с Кончаковци. Грузинците и тирците, стреснати от загубите си. Дълго не се решавали отново на битка и нашите мирно преминали местностите Ходай, Ута и Хума. Тези имена са български и ги е изрекал синът на Бортас. Маджи, който също минал през тях с войските си. Ходай, Ута е най-доброто пазбище в страната на шаните. Шаните обаче не смеят да пуснат в него добитъка си, защото вярват, че там пасе морският кон на Кубър. Един пастир пренебрегнал забраната, и като се появил от морето конят, се скрил и го заловил. Конят с човешки глас умолявал пастира да го пусне поживо, поздраво, ала похитителят не искал да изтърве такава плячка. Той яхнал коня и го подкарал навътре от брега, но изведнъж от морето излязла огромна вълна и завлякла във водата пастира и цялото му стадо. В Хума много от войниците на мъджи заболяли и умрели, което накарало Бортасовият син да се върне. В Хума до днес се пазят камъните и плочите, които Маджи поставил върху гробовете на дружинниците си. В памет на погребаните войници била наречена Хума тази местност. В края на крайщата Маджи успял да стигне в Самар през земите на Карамазгутите и на Персите. Като разбил Персите и Семитите, Маджи избавил от игото им българите от Мосха и Дял Хонджак или Сабаните. Сабаните от Мосха Хонджак били толкова радостни, че нарекли главния си град Бачман. Или горд, свободолюбив. Майката на губернатор Бачман била родом от този град и на него нарекла сина си. Лачин знаел добре историята на Самарската война и бил страшно горд от това, че успял да стигне по кимерския път по-далеч от войските на самия мъджи. До Джухман лачиновият отряд се движел без сблъсъци, като вземал от край пътните селища само нужното количество провизии. Това обикновено ставало доброволно под формата на огощения, а не като налагане на данък, защото повечето местни вождове били негови привърженици. Пратен от Емира, човек отивал до селището и обявявал на жителите. Войската на вашия господар Джурги, което се състои от собствената царска дружина и съюзниците му, пътува към Табил Катал, за да накаже тамошните вождове изменници. Ние няма да ви причиним вреда и самият цар желая да увери в това вашия водач. След което вождат отивал при Лачин, изразявал почитанията си и питал дали войската се нуждае от нещо. Обикновено всичко необходимо било веднага донасено и освен това вождовете устройвали пиршество за Малика и войните му. Само в Джухман нашият отряд бил очакван от огромната войска на Тамара, в която имало грузинци, арменци, осетини и гърци. Нашите войници дълго не могли да стигнат до врага, който на сушата се криел зад бездънния разлом Диочокър, а огромните гръцки кораби преградили морето. Дъщерята на един местен вожд била майка на българския принц Джухман. За съдбата на Абхаския вожд Джухман разказаха шейховете Абдалах и Якуб. Абхазските вождове били заловени от грузинците, които им нямали голямо доверие. Един от тях, Башлък, успял да стигне до планината, и да се прокрадне в лагера на Лачин. Той превел половината от отряда на Емира през долината на Духа по укрит мост, благодарение на което нашите ударили врага в гръб и го накарали да отстъпи. След мирния преход, край няколко селища Лачиновият отряд стигнал до едно село, край което имало ремонтен пристан. Той бил изграден на остров, образуван от руслото на реката и канал, изкопан от нея до морето. Освен това пристанът бил ограден от мощна дига. Казват, че този док бил основан от нашите съдостроители, заловени от междолифиске банджа и продадени от него на абхазците. Абхазците предлагали на Лачин да вземе пристана, за да лиши грузинците и гърците от корабите им, които те окривали тук, но емирът не искал да подразни грузинските.